рул свира мене. Трябва само да предадат предложението ми на родствениците си. Какво ще произлезе от сивия бряг, все още е неизвестно. Извърна отново поглед към жените Тайст. Е, кърдъл се намръщи. Изглежда прекалено щедро. Всичко като подаръци. Къде е загубата за нас? Жертвата. Кърдъл е коварен, най-коварният от всичкия е за Танай. Подозрителна съм. Наистина съм прекалено щедър, отвърна Карул. И ето причината. Друга Затанай се стреми да узурпира лабиринтите ми, да ги поквари изцяло. Ако успее, дори елейнтите на този свят ще понесат жестока съдба. Контролът над порталите на моите лабиринти е съществен, за това се обръщам към единствените същества, способни да станат защитници, всъщност стражи, на магията ми. Сега не ласкае, каза Телораст. Той моли само да огласим предложението пред ближните ни и стъкна Кърдъл. Двете степ, любима, не отстъпваме нищо. Вярно, Кърл свираме не. Единственото, което двете отстъпвате, е изборът ви на лабиринти. Всъщност, предвид желанието ви, изглежда, ще ги предадете изцяло в полза на един трон, който може изобщо да не се появи. Това, разбира се, е ваш избор. Телораст се обърна към приятелката си. Не виждам причина да оставаме тук, Кърдъл. А ти? Никаква. Отвърна Кърдъл. Кърл, приемаме сделката. Къде тогава са тези невзети портали? Къде ли не? Следвайте мири се на магия и ще ги намерите. Скабандари ахна, щом двете жени сякаш се замъглиха и се стопиха в два набъбващи облака които след няколко мига се превърнаха в дракони. Забиха с във въздуха, пръснаха искри от кладата и се понесоха нагоре в тъмното. Никой не проговори. После скабандари посочи, смече си. Кой е този великан? Погледите на всички се извърнаха към грамадния мъж и той се изправи под прян на една колона. Канин трал. В треска съм и скоро ще съм мъртъв. Но усещам силата на душата си. Достатъчна, за да ти послужа за сетен път, ардата не можа да продължи. Скилен дро скочи напред с разперени криле и протегната ногте с ръка. Сграбчи канин трал и го понесе нагоре. Ардата изпищя. Крилатият убиец се гмурна в паст на портата на Старвал Демелайн. Двамата изчезнаха. След миг изчезна и самият портал, като око, затвори се и бе погълнат от нощта, изумен и неразбиращ, с изяпна зяпна първо кару, а после ярдата. Какво стана? Порталът е запушен. Отвърна кару. Ардата му изкрещя. Измама? Беше го замислил това. Не бъди глупава. Сопна се Карул. Нищо не знаехме за този телакай, а скилен. Той сам си решава. И наистина, трябва ли това да изненадва някого от нас, Ардата? Значи, Отишъл е в Драконовото селение. Загубил си ума. Те ще го разкъсат на парчета. Е, последния път се опитаха, нали? Ардата се обърна към Скабандари. Виж какво направи Тайст. Само посочих към него, милейди. Ардата израмжа и понечи да тръгне към храма. Но Карул си изпречи на пътя й. Почакай, помоли я. Трябва ми помощта ти. Стъписаното неверие на лицето й бе почти комично, но тя все пак спря. Портите на лабиринтите ми, ардата. Онези, които драконите сега ще издирят. И какво? Бесилия изкриви за миг лицето на Кару. Каква полза от стражи, ардата? Отрони той бавно изболка. Ако могат да напуснат, когато им хрумне, тя скръсти ръце. Продължи. Нужен ми е твоят талант. Спая жени. Или, в този случай, вериги. Ах ти! Коварен? Кочи син! За още нещо да ме помолиш. Да, трябва да зашиеш трупа на един дракон на южния бряг на морето Витр. Защо? Трябва ми. Защо? Някога беше на Корабас, завинаги прокодена от ближните си, защото е гълтачката на магия. В името на бездната, Кърул. Но, Труп, той потърка лицето си. Е, да, сложно е, но някой в същия този момент се кани да изпълни ритуал, отваряне на портал към лабиринта на смърта. Забележи, Кърул, изключителното ми самообладание в това, че в този момент не те душа. Вярата ми в теб е, както винаги, добре обоснована. И в замяна на това, твоята любовница се спаси от витр в корема на Корабас, Ардата. Влезе в коридорите на Карканас и прие името Тарис. Ардата, силата ми се проявява из целия този свят. Тя сигурно се старае да се крие от другия затанай, но от мен това е невъзможно. Тъй, че, когато приключим, ще те заведе при нея. Лабиринт на смъртта. Ти наистина си луд, Карул. Кой го управлява? Той се усмихна. За сега никой. Имаме ли сделка? Да, макар да съм сигурна че ще съжаля. Всеки портал, клопка, значи. Признавам, тази част ми харесва. Така си мислех. Влязоха в храма. Скабандари се обърна към Осерк, който до някъде се беше съвзел и вече стоеше до гаснещата жар на кладата. Милорд, чака ни тежко пътуване. Няма да оцелеем. Не и без коне. Ще помоля Карул да ни помогне. Осерк плюв жаравата. Сделка са затанаите и ще им дължиш живота си, скара. Не, ще намерим друг начин, а ако умрем по пътя, тъй да бъде. Тази нощ не спечелих нищо, освен истината за жалката си душа. Приятелю стоя тук засрамен пред теб. Скабандари извърна очи и се загледа в смътния блясък на далечното море, витр. Имаме пътя пред нас, да ти изковем нова душа. Резкият смях на Осерк беше груб и изпълнен със самопрезрение. Малко има, с което да работиш, опасявам се. Съжалението е достойно чувство, каза Скабандари. Оттам ще започнем. Вярата ти може да се окаже неоправдана, скара. Той се усмихна. Едва ли съм неуязвим за уроци, които те първа ще уча, Осерк. Е, добре, хайде да се изпитаме един друг и в деня, в който застанем пред мъдрия град, да се разкрием още веднъж един пред друг и да видим всичко, което има да се види. След дълго мълчание Осерк кимна. В едно задно помещение на храма има запаси. Вода и храна. Не съм виждала за тъна и да ядат или пият за нещо друго, освен просто за удоволствие. Тогава ще вземем каквото можем да носим и тръгваме. Скара, посред нощ е и съм изтощен. И аз, но проклет да съм, ако ще лагерувам в компанията им. Кой знае каква нова нужда могат да намерят за нас? 23. Само сред мъртвите ли ще намерим чувствено блаженство? Попита Ласарук. Вяло пляскащите им крайници, толкова бледи и студени, знойят на страста отнет от безчувствена плът, похабен като слънчевата топлина на камък. Тела Каи вдигна нагоре пълните си ръце. Денят на смъртта е само прелюдия, ханако от стръмнините, напомняне, повтаряно твърде често. Всяка нощ, всъщност, сякаш душите трябваше да се разбудят така зловещо. Погледът ти спрял се на него, както седеше до кръга камъни около скромното им огнище, изведнъж стана лукав. Виждам шаръщите ти очи, нетърпеливо котре, по тези мои гърди и съблазанта на кривнатото ми бедро с подканещата му извивка. Прагът на смъртта ни чака, по-близо е вече. Още утре ще видим сами това скромно поселение на злочестите и окаяните, и ако искаш публика за първото ни чукане, е, по-вгорчена тълпа едва ли би могъл да намериш. Ханако въздъхна и извърна поглед към свития Ерелан с несекващото му мърморане на думи, което се усилваше и спадаше до неведоми дълбини на страст, меланш от езици, повечето от които бяха напълно непознати, както за Ханако, така и за Ласа Рук беше се събудил преди две нощи, сприхъв и раздразнен. Ерелан Крид вече беше, както бе предсказал джагатът Раест, непознат, войн, изгубен в скрити светове и спомени, които не бяха негови. Крид се беше обърнал от тях и огъня, широкият му гръб бе като стена. Едната му ръка ритмично минаваше по брадата му и спираше от време на време, за да може той да нададе глух смразяващ смях. Остави го него, каза Ласа Рук. Започвам да се дразня от липсата ти на внимание, ханако от стръмнините. Трябва ли да смъкна от себе си всякаква сдържаност? Започна да развързва връзките на ризата си. Толкова готови да се покажат в безмълвна покана. Ризата се смъкна от раменете и падна на земята. Тези набъбнали нужди, тези обекти на чувствени апетити, Богиньо на огъня, ласа, Мъжете ти! Мъжете ми! Мухлясват под купчи на камъни, разкъсани на хиляди парчета, изгнила плът, която никога вече няма да се усмихне, да трепне, да се напрегне. От гарги на кълвани езици, които никога вече няма да зациврят или да захленчат в жалка молба. Ах, празното ехо в ушите ми! А ти, храбър млад воин! Виж как навлажнявам устни! Не! Не тези устни, глупако. И ела насам преди смъртта да се изсипе над нас с цялата безчувствена тежест на канари и вечна смърт на прах. Ханако се стисна за слепоочията. Стига. Какъв триумф има в такова лесно отдаване? Веднага, щом думите излязоха от устата му, прехапа език, но много късно. Ахването на Ласарук заглъхна, оставяйки след себе си само тишина, макар че щом погледна ядосано към огъня той я чу как вдигна ризата си. След това заговори, тази моя пътека се оказва погрешна значи. О, глупавите ми навици сега се обръщат, за да изръмжат най-злобно. Котрето си стои на страна, като виснал и чака дървото, малки ногти, готови да задращат земята. Миризма изпишка на тук, гордо перчене там. Глупава са рук, сляпа ли беше? Този иска той да прави съблазняването. Не е за него, ела насам. Не. Както господарят на гнева ти каза ясно като бял ден, този иска над преварата. Ханако простена и не отвърна нищо. Смехът, изтръгнал се от Ерелан Крид в този момент, бе ужасяващ в своята жестокост, а след това войнат заговори за първи път, откакто се беше върнал в съзнание. Сестра ми ме преследва. Няма обежище. Трябва да прекусим нощта, деца на Килмандарос. Кучката иска семето ми и ще го вземе от този труп тела Кай, ако се наложи. Безвременното селение е за нас, значи, и най-добре е да побързаме. Ханако се изправи и пристъпи към Ерелан Крит. Кой говори с твоя език? Ерелан. Кръвта е памет, дете. Нуждата е безсмъртна. Маста никога не умира, никога не гасне и никога не изтива. В сърцето ми гори отказ. Огън, който нищо не може да потуши. Отказ и упорство, такава свирепост в тези две чувства, такъв чист. Ужас. Озъби им се. Само сред джагатите тя ще се разколебае. Млъкна и когато стана ясно, че няма да каже нищо повече, Ханако се обърна към ласа рук и видя спокойния и трезв поглед. Мисля, че трябва да побързаме. Тя кривна глава и го изгледа със спокойни очи. За теб, ханако от стръмнините, вече съм затворена. Нека те тързае моето безразличие, гледай ме как ти обръщам гръб всеки път. Стена ще вдигна около себе си, дори в света на мъртвите, струпове, струпани на високо. Аз съм вдовишкият капан, завинаги затворен, завинаги запушен. Ласа рук, имах предвид да тръгваме отново на път. И твоят глад за мен ще расте, отрова в душата ти. Дракон ни преследва. Тя примигна. Чух го, каза тихо. Сестра му иска семето му. Колко странно. Що за сестра би желала изобщо семето на брат? Само до животната близост би събудила такова отвращение, че да избълва цял океан от ненавист и насмешка. Ами, ако си помисля за собствените си братя в такава светлина, всичко, което живее в мен, и съхва и се сбръчква, потръпва и се отдръпва толкова горчиво, че изпитвам нужда да се изплюя. Хвърли поглед на Ерелан Крит. Хайде, вдигай се, храбър войне с драконова кръв. Ласа, Рук и Ханако от страмнините ще стоят в защита на твоето достоинство. Ласа, дракон. Тя махна пренебрежително с ръка. И те умират, котре, както добре знаем. Нека просто да побързаме, Ласа, Рук, каза Ханако и надигна багажа си. Да се доберем веднъж до защитата на джагатите. Аз ще водя, заяви тя. Можеш да ме гледаш отзад, Ханако да копнееш за всичко, което никога няма да притежаваш. И не се доближавай много. Имам ногти и зъби в готовност. И закрачи, а след миг Ерелан крит се изправи и тръгна след нея. Ханако погледна огъня. Трябваше му малко време да загаси пламъците, а после пое след тях. След 20 на крачки ласа Рук се обърна и му намигна. Уви, истината печели. Ще рухна от първият и допир, младо котре. Ханако се поколеба, а после изръмжа и хвърли на земята пътната си турба. Добре, Ерелан Крит, ти продължавай, пък дано драконът първо намери нас, макар и само да се наяде. Ще те настигнем и сега. Ласарок повдигна вежди и тръгна назад към него. Нима? О, сега на мен ми казват е лана сам. Ще си умра от срам. Ханако я зяпна. Искаше му се да изкрещи. Кория Делат намери Хаот с десетина от приятелите му, Варандас, Санат и Борогаст също бяха там. Смееха се, но веселието им бързо заглъхна, скрито като нещо лично, щом тя се приближи. Щом я видя, Хаот се изправи промърмори тихо нещо на жената Джагът, Санат, след което и махна с ръка. Мхаби, трябва да поговорим. Има задачи, които те чакат. Защо това трябва изобщо да ви интересува? Хаот. Попита Коре и гневният и поглед обходи всички джагати. Всички вие скоро ще умрете. Какво ги интересуват мъртвите злочистините на живите? Посочи стария си учител. Ти веднъж ми каза, че имало неща, които сме щели да направим. Ние двамата в отговор на убийството на жената на Качулати от Азатанайте. Какво стана с това? Лицето на Хаут помръкна и на Кория и се стори, че той едва ли не се присви от невидим удар. Седналата до него, санат се засмя тихо и разбиращо и срещна хладния поглед на Кория с уморена усмивка. Борогаст изръмжа, после каза: Толкова много за изкупване, толкова малко време. Варанда си сумтя, премести се до хаот и отпусна ръка на рамото на капитана. От устата на бебета блика същински порой от глупости. Скръпта е умрук, но стискаш ли го твърде дълго, усещаш как силата се изцежда от него. Така жестоко състарен от загуба и отчаяние, все пак искаш да го разтърсиш с паралитична ярост. Извлечи я е на страна, приятелю, и нека срезат да е бърз и чист. Коря впи очива Варандас огледа мършевото му, нашарено с белези лице. Казвате си, че не разбирам, но разбирам. Всички вие се предавате. Облечете го в коприна, ако искате, или по-точно в шарените дрешки на шут. Все едно. варанда да скимна тежко. Куря. Аз съм глупак, но не и сляп. Ние наистина сме легион на отчаяние и стоим тук, със зейнала бездна между нас и теб. Старостта е обсада, Каквато още не си преживявала. Костите ти остават силни, темелите ти все още са неподровени. Кулите на вяра, които си издигнал в себе си, все още стоят високи и горди. Бронята на увереност остава безукорна и неочукана. Борогаст добави. Хаот говореше от място на нараняване, на скръп. Беше просто последното от много. След дълго мълчание, Хаут въздъхна и махна на Кория да го последва. Отидоха до края на лагера и се загледаха на изток, над гладката равнина на дълбоката нощ, където звездите пронизваха мрака със странна, някак приглушена светлина. Луната бе пропълзяла в небето точно преди залез слънце и макар половината нощ да бе отминала. Все още се беше вкопчила на хоризонта, издута из цвета на мед. Какво става? Прошепна тя. Звездите! В последните дни на живота, заговори Хаут. При умиращата душа идва една единствена дълга нощ. За повечето тя преминава в стъпка със света, а на заранта спящото лице е свръхестествено спокойно. Рядко такава нощ се натрапва на други. Това е нещо лично, разтеглено пространство, свят на глъхнещ вятър и измъчен дъх. Обърна се към нея, лицето му безкръбно. Качулатия е призовал дългата нощ, за да отвори за душите ни прехода към смъртта. Сега, тази нощ, звездите не изкрят, луната не изгрява. Кажи ми, кога за сетен път си поедах? Кога примигна? Къде е следващият удар на сърцето ти? Тя се взря в него с нарастващ ужас. Портата се е отворила. Да, колко дълга ще е тази нощ? Никой не знае, може би дори и качулатия. Това е чудовищно. Хаот потърка на бръчканото си лице, състарено и похабено. Той е спрял времето. Отнел е нужната припряност на живота, търкалящите се нужди, които парят с упорство. Във всички селения животът се налага с волята си, вечно напира напред в името на реда, надбягва хаоса на разпада. Тя поклати глава, колкото в неверие, толкова и с ужас. Но, колко голям е този, този край на времето. За сега колкото лагера, отвърна хаот. Но има вълни, невидими от нас смъртните, и те се разпростират надлъж и на шир. Раздвижват, възбуждат, пробуждат. Допускам, че самите мъртви вече се вслушват в това предизвикателство. Отпусна ръка на дръжката на стария меч на колана си. Изглежда, ще имаме своята война, все пак. И защо е всичко това? Хаот. Заради скръпта по една убита жена. Отдръпна се от него и отново се обърна към равнините. Взря се в неподвижното, безжизнено нощно небе. Той казва истината. Никакъв дъх не поемам, освен нужния за думите. Сърцето ми. Не чувам нищо, дори тупкането на кръвта в жилите ми. Качулатия използва магията, заяви тя внезапно. Всичко, което онзи, когато наричате Карул, е дал на света. Поел е всичко вътре. Потушил е всеки огън, каза Хаут. „ Нищо не гори. Издишването на горещина, самата мощ на живота, всичко спряно. Както отвътре, така и отвън. Но пък не е ли точно това смърта? Излизане от несекващия поток на времето. Скриване от погледа. Въздъхна и свира мене. Ние сме в дългата нощ, ние, които избрахме да го последваме. Но ти, куря, мястото ти не е тук. И сега трябва да пребия Аратан до несвяст и да го извлека от тук. Готос стои на страна от бремето на Качулатия. Сътворява убежище, означено от неговото безумие, неговия несвършващ том, неговия вечен разказ. За да се опълчи на смъртта на времето, е готов да разказва история. Неговата история. Може да е негова, съгласи се хаут. Всъщност, възможно е да е точно това, което казва, че бележка на самоубиец, изповядване на провал. И все пак виждаш ли това ловко опълчване? Докато приказката продължава, не може да има предаване на отчаянието. Не, отсече тя. Разбира се, че не може. Господарят си има своята омраза в края на краищата. Параща и гореща като слънцето. Да, омразата му включва ли качулатие? Качолатия. Безната да ме вземе, не. Той го обича както може да обича брат. И все пак не е брат. Хаот свира мене. А сега Гетол завърнал се от нещо по-лошо от смърт. Затвор, за който всички мислехме, че е вечен. Понякога делата от миналото, куря, водят до място, където не са възможни никакви думи. И все пак не остава ли любовта? Тъй, че те трите, едно, Искрата на омразата, едно, въздишката на скръпта и едно. Е, едно стои между двете. Ще се присъедини ли гетол към качулатия? Не мисля, но всичко това е между тях. Когато говорих за обежището на Готос, исках да кажа, че Аратан е защитен. А аз? Ти си мхаби. Куря, със оформен да побира. Заради това смъртта не може да те достигне. О! направил си ме безсмъртна, така ли? След като той не отвърна, тя се извърна бавно от мъртвото нощно небе на травнината. Хаот, придържай се към своя потенциал, каза той, колкото може по-дълго. Има достатъчно място в теб за десетина живота, може би повече. Всичко е до твоята жилавост и ум. С каква цел? Един ден на Затаная е Растас ще се опита да наложи господство над магията която сега насища този свят. И иска да я превърне в пролята кръв, а успее ли, магията ще се окаже най-жестокия дар от всички. Искаш да ме изправиш срещу Азатанай, Хаот и отвърна с лукава усмивка. Вече го съжалявам. Какво ни забави толкова? Ласарок простена жално и избута мокри кичури, руса коса от лицето си. Погледни зверовете, о, господарю на търпеливостта, и виж как бързото и свирепото стига. Кълна се в съборената каменна купчина, Ханако, ти ме изтощи. Той се надигна, примига, двете му сърца едва сега започваха да забавят дивашкия си ритъм. Присви очи и се загледа на север. Ласарук продължи. Струваше ли си чакането? Ожуленото ми цвете отговаряли? Не. Марморането долу продължава тръпките на плата и духа тръпнат като стресната сърничка в нощта. О, скъпо кутре, ти смъкна луната на земята. Завихри звездите с такава страст, че разби колелото. Тялото залита, земята се тресе. Само ме погледни в идващите дни и виж вещия блясък в окото ми, лукавото знание на нашата ужасна тайна. Не е толкова тайна, казаха Нако. Тя се надигна рязко косата й бе пълна с клонки и стръкове трева и се извърна назад. Ханако, гледали са ни три посивели призрака. Ай, залитат като привидения, с помръкнали лица и очи, са сухрени като прашни форми. Твоите мъже, каза Ханако, привлечени към нас, несъмнено от стоновете и крясъците ти. Изправи се. Извиненията засъхват на езика ми. Срами огризени изпълват сърцата ми и пред лицето на праведното предизвикателство не ще вдигна меч, за да се защитя. О, каза ласа рук и присви очи. Не са мъртви, значи. Не, само изтощени, изглежда. Похабени от тази убийствена гонитба, а сега тук и най-лошият им страх се е сбъднал. Тя също се изправи гола и изтупа прахта от ръцете си, а после и от гърдите си. Изблизал си всичките ми сладки миризми, Ханако. Това ме поставя в неизгодно положение. Не казвай и нищо. Остави това на мен. Те са мои съпрузи в края на краищата. Ханако изпъшка и се извърна на юг. Нощното небе над хоризонта изглеждаше странно. Обеща ми, че ще защитим Релан Крит, а ето ни тук. Страста ми, Ласа Рук, наруши клетвата ни. Сега той върви сам, и драконът може вече да го е намерил. О, стига с тази глупост, Ханако! Виж тези злочести мъже, опърпани и клети! Греят ли тези лица с любов и радост? С присвета, съпрузите ми ме намериха, хваната гола и плувнала в пот, зачервена и заситена безмерно. С престъплението си аз ги унизих всички. Какво изкупление е възможно? Каква е цената на прошката? Тримата мъже се приближиха и спряха на десетина крачки от тях. Ласа Рук ги гледаше, висока и нагла. След дълго напрегнато мълчание, най-старият от съпрузите посочи Ханако, макар че погледът му остана прикован в съпругата му. Остата му се раздвижи отначало беззвучно, а след това той каза сърдито: Ти нито веднъж не си разкъсвала никого от нас на кървави ивици. Ласа Рук хвърли поглед на Ханако и повдигна вежди. О, това ли? Обърна се отново към съпрузите си и свира мене. Много зварове лежат в тревите, всеки със своя навик. Някои дебнат в засада. Други се прозяват и дремят, докато дойде нощта, когато всякаква свирепост се развихря. Други пък въртят опашка, бдителни и чакащи първата възможност. Аз съм жена на апетити и любопитство, Гарелко. Но друг съпруг колко ти трябват. Гарелко за скубарехавата си коса. О, на теб никога не ти стига, ласарук. Не, трябва да свалиш най-добрия войн на всички планински племена. Убиец на повече теломени, отколкото някой от нас може да преброи. Посочи стреперещ пръст Ханако. И? Ти? Ти? О, млъкни. И ти, Татенал, нито дума, същото и за теб, Раваст. Мислех, че всички сте мъртви. Убити от дракон, изгълтани, смлени и срани. Поклати глава и продължи по-тихо. Започнала бях да се съмнявам във вас тримата. Колко дълбока е любовта ви към мен. От дома, ах, надуших самодоволство. Самодоволство? Да, гарелко. Или беше просто безразличие. Или залиняла любов предизвикателство беше нужно. Тъй, че тръгнах по хлъзгавата, на бушуващата скръп на джагът. Щяха ли да посмеят съпрузите ми да ме последват? Щяха ли изобщо да забележат отсъствието ми? Гарелко отново посочи Ханако. А този? И той ли беше изпитание? О, кой знае кой го сложи на тази пътека? Такъв млад храбрец, вече уморен от банални предизвикателства. Но срещу онова, което не може да бъде победено. Ах, вече имаме съдба, достойна за легенда. Или нещо такова, добави с въздишка. Чухме писъците ти, изломоти внезапно Раваст. Както и трябваше, ако наистина бяхте живи, какъв по-сигурен зов можех да измисля, за да ви доведа на бегом? Махна небрежно назад към Ханако. О, той беше забавен, признавам ви го, истински звяр всъщност и ще подклажда изобретателността ви през всичките години на слада, които предстоят. Няма ли да го вземеш? Попита Гарелко. За поредния съпруг. Тримата сте достатъчна шетня, отвърна тя. Освен това, обърни внимание на целта му. Приличам ли на жена, уморена от живота? Все пак това пътуване не беше ли възбуждащо? Татенал заговори с горчивина. Бентове са се разкъсали, жено – и сега невидими реки на дива мисъл поглъщат земята под всички ни. Никой от нас не е каквото бяхме някога. Дори и ти. Виждам в очите на Ханако подновена решимост. Той наистина ще тръгне с онзи страховит легион и аз ще крача до него. Вече имаме нови врагове у всеки от нас, предизвикателства за усета ни, кои сме наистина, а на тях, обич моя, трябва да се отвърне. И на тръгна напред, за да застане до Ханако. А очите на Ласарук го проследиха с открит ужас. Олеле, изпъшка тя и се обърна рязко, когато Раваст заговори. Възлюбена моя съпруго, каза младият двойн. Ще взема мярката на този скърбящ джагът и на прага на избор който не може да бъде отменен, едва тогава ще реше своя път. На лицето на гарелко се изписа покруса и той отрони хрипливо. Е, Ласарук, виждаш ли какво направи? О, виждам! тросна се тя и скръсти ръце. Хитро наказание. Чуйте добре и тримата. Ще ви придружа до глупавия лагер на джагата, където можете добре да премислите включването си в опърпаната тълпа, която е лапнала по неговата лудост. Но аз няма да прекрача прага, дори всички да ме оставите наистина вдовица. Все още съм млада и селата гъмжат от красиви мъже, някои от които дори са полезни. Замълча, после продължи, тъй, че помислете добре за буйното ми бъдеще, съпрузи. Отвъд портата на злочестите, като нищо може би ще чувате как страстните ми викове предизвикват самия свят. Когато се извърна с лице към Ханако, той видя страста в погледа й и бе потресен. Обърна се към Татенал и каза. Върнете се с нея. И тримата. Завлечете я от дома, вържете я и запушете устата, ако трябва. Котрето ме отхвърля. След сладкото боричкане в тревата. Той отвърна намръщено. Не разбираш, ласа Рук. Обикнах те, но ти гориш твърде горещо за мен, и този огън в теб е бушуващият блясък на живот, не на смърт. Тръгнеш ли към джагата, боя се отмик на ярост и избор, който не може да бъде отменен. Не е за такава като теб селението на смърта, тъй, че те моля. Моля ви всички, върнете се у дома. Извърна поглед на юг. Ако побързам, ще догоня Ерелан криит и ще го браня. Не мислиш наистина да се присъединиш към онези глупаци, нали? И със са рук. Не беше ли това просто една лудория? Весело подскачане, като зрителите, гледащи нелепа Пантомима. Ханако от страмнините, ти си твърде млад за купчината камъни. Той поклати глава. Имам си свое основание, ласа рук. И те ще си останат мои, завинаги неизречени, но не по-малко твърди. А вече го има и Ерелан Криит, когато няма да изоставя. Що за слава може да се намери в това, да се откажеш? Каква истина може да се разкрие, освен ако наистина не минеш през портата? Не, аз ще намеря каквото търся. Тя вече гледаше с гняв и четиримата. Вие, вие, мъже. Ханако тръгна и другите тръгнаха след него. Ханако чу резкия вик на Гарелко, обърна се и видя как Ласару го дърпа за дясното ухо и съска. Убеди тези идиоти, старче, или ще съжаляваш за провала си. Ще се опитам. Заклевам се. Ханако извърна отново поглед на юг и забърза. Простете ми за бързината, каза през рамо. Следвайте ме както можете, все едно е. Какво искаш да кажеш, Ханако, попита Татенал. В отговор Ханако посочи напред. Виждате ли небето? Там, приятели мои, светът затаява дъх. Чутихите им възклицания и мърморенето им, а после поредния спор между ласа Рук и съпрузите й. Ханако беше доволен от любенето. Имало беше огън, който трябваше да се потуши. Умът му вече бе прояснен, решимостта му, твърда и дръска, сподновена упоритост. Смърт най-сетне ще се изправя пред теб. Без да мигна, ще се изправя пред онова, пред което трябва да се изправят всички тъй наречени герои и ще получа отговор. Но не съм глупак. Господарю на каменните купчини няма да те отрека. Всеки път накрая ти печелиш. Всъщност никога не губиш. Тъй че ще запитам, о, Господарю на смърта, колко струва победата? В такава нечестна игра. На пятнистото лице на Гетол се бе изписало изражение на стара болка и страдание и Аратан подозираше, че е постоянно. Пет столетия заровен под земята, увързан в корени. Чудеше се, как джагътът е запазил разсъдъка си, ако изобщо е имало разсъдък, тези са и в края на Крайщата гетол се взираше в него с някаква странно отдалечена замисленост. Все едно, че докато оглеждаше младия чернокош Тайст Анди, всъщност гледаше през него към нещо друго. Странният му поглед изнервеше Аратан, но той беше подготвен и нямаше да разкрие това на този брат на Готос. Отвърна му със същото. След известно време Готос ги погледна от писалището си и рече: Това наистина ли е необходимо? Гетол се намръщи, а след това сви рамене и извърна очи. Този твой подопечен този незаконен син на Драконас. Да, какво за него? Да, добави Аратан. Какво за мен? Гетол и сумтя и отвърна. Някои неща е по-добре да останат неказани, предполагам. Готос остави стилото си. Мисля, че каза доста малко за доста дълго време, Гетол. Вярно е. И то безполезни думи, каза писателят, наведен над Томас и глупости. Ако предположението ми е неправилно, братко, моля, просветли ме. Гетол вдигна ръката си и я огледа замислено. Ноктите ми трябва да се подкастрят. Все пак, благодарен съм, че ги имах, макар да подозирам, че се регалът, когато завлякох на мое място, би изказал различно мнение. Очите ти бяха ли отворени? Попита Готос. Не, разбира се. Щеше да щипе, а освен това има много малко загледане, независимо дали си в песъчлива пръст или в подгизнал торф. Лягаш с затворени очи, кротко изражение и стисната уста. Така значи? Не, отвърна гетол, нищо такова. Повечето погребани хора са мъртви в края на краищата. Смъртта, изглежда, настоява за сериозна външност. Но пък в избора на вечно изражение, предполагам, че кроткото е за предпочитане пред, да речем, хиленето от ужас. А твоето, братко, о, бих предположил разочарование. Готос въздъхна и потърка лицето си с зацапаните си смастило пръсти. Всички се отзовахме доброволно, Гетол. Беше просто лош късмет, че. Моята съдбовна грешна стъпка, да. Или може би по-скоро неочакван обрат на съдбата ми. Човек не става сутринта, да речем, с мисълта да свърши деня в черната пръст и увързан с корените на дърво или, впрочем, да бъде затворен за пет столетия. Да, малко въроятно изглежда, отвърна Готос. Все пак размишлението за това какво ни подготвя съдбата със сигурност трябва да съпътства поздрава на всяко утро. Ти беше винаги обсебеният от важно размишление, братко, не аз, смятам го за признак на интелект провал, който съм горд да призная, отвърна Гетол, оголил почернелите си бивни. От тук и грешната стъпка. Усмивката огасна. Тези, на които им липсва интелект, каза Готос, винаги и непрестанно съжаляват за лошия си късмет. Проклятието на глупавия е да си блъска главата в упоритата стена на това, как са всъщност нещата, вместо в онова, което настоява да е битието му. Туп, туп, туп. Наистина си представям изражение на тъпо по разочарование, година след година, век след век. Обвинявам Качолатия и зръмжа Гетол. Разбира се, братята кимнаха едновременно и замълчаха. Аратан се отпусна в стола си, погледна единия, после другия. Скръсти ръце и каза. И двамата сте налепи. Мисля, че е дошло времето да ви оставя. Готос, моята благодарност за. За търпението ти. За храната, пиенето и работата, която ме караше да върша. Макар да разбирам, че двамата с Хаот сте решили къде трябва да отидете първа, смирено изтъквам, че съм на възраст да взимам сам решенията си. И ще тръгна с гуглата, за да дочакам отварянето на портата. Уви, не можем да позволим това, каза Готос. Ти ми бе поднесен в дар в края на Крайщата от името на своя баща. Не помня да съм се отказал от притежанието си на този дар. Гетол. Гетол отново изгледа Аратан замислено. Аз едва що пристигнах, но не си споменавал за нещо такова. Точно така. Колкото до Хаот, Аратан, има и предвид, че младата коря Делат, която вече трябва да се върне в Кура от Галайн, ще бъде без защитник. Тогава намерете някой друг. Сопна се Аратан. Защо не Гетол? не е като да има много работа. Любопитно, каза Гетол. Наумил съм си да направя точно това. Да придружа теб и куря, т.е. Значи тя има придружител и двамата нямате нужда да се мъкна с вас. Освен това, татко ме прати тук, за да бъда недостижим за съперниците му в двора на цитаделата. Готос се покашля. Всъщност, чу ли си нещо? Аратан се напрегна. Как? Никога не излизаш от тази проклета стая. Смущение в етера, каза Готос намръщено. Смущение в какво? Готос още повече се намръщи на неверието на Аратан, Гетол и Сумтя. Готос въздъхна и рече. Пътник Фурулкан пристигна в лагера на Качулатия вчера. Една приятно намусена женска, казва се съмнение. Спомена за събития на изток. Какви събития? О, хайде да не намеквам, че вече са се случили. По-скоро е очертан път, който има само една крайна точка. Издиша шумно. В духа на моите неопровержими наблюдения относно вродената саморазрушителност на цивилизацията. Не пак, изпъшка гетол и се надигна от стола си. Сега най-сетне стигнахме до причината, защо скочих в двора на къщата. Единственото спасение, което ми остана. Мисля да навестя качулатия, макар и само за да се порадвам на събудения му срам. Хвърли поглед към Аратан. Би могъл да дойдеш при мен там, стига да преживееш предстоящия монолог. И излезе. Милорд, каза Аратан на Готос съвсем официално. Спестете ми лекцията, ако обичате. Бих искал да знам подробностите за случилото се или каквото предстои да се случи. Е, точно това е, младия Ратан. Докато вие с коря се върнете в кура Галайн, димът вече ще се е разнесъл. Прахта ще е олегнала, изкупите за масови погребения ще са напълнени и зарити, и тъй нататък, и прочее. От това би трябвало да предположим прогонването на баща ти. Всъщност бих се изненадал да го намерим където и да било в този свят. Тогава при какво ще се върна? При пепел и руини, отвърна Готос с доволна усмивка. Не съветвам да правим това, каза Коря, загледана към къщата азад на скоро разровения и задръстен с млади дравчета двор. Пазачът е призрак, излочест при това. И, Файли, никаква мъдрост няма да дойде от онова нещо. И все пак, каза бягащото псе, той е бил от моята раса. Тя въздъхна. Да, както ти казах. Тогава искам да говоря с него. Къщата може да не ни пусне. Сега тя е по-силна. Помощна. Не можеш ли да го усетиш? Той я погледна с изумително сините си очи. Аз не съм гадател на кости. Сетивността ми е в друго. Погледът му се изостри. Мхаби. Съсът. Да, разбирам, че имате нещо общо с тази къща. Какво? Сходно предназначение, може би. Обърна се рязко и се загледа на север, присвил очи и напрегнат. Скърбящите ми ближни са тръгнали. Как? Откъде знаеш? Той свира мене и рече. Почти е време, нали? Коря се поколеба, неспособна да издържи на погледа му, когато отново се обърна към нея. Аха, каза той тихо. Искаше да ме задържиш далече от тях. Там, където отиват, не е за теб. Е, ще говориш ли с къди кавал или не? Бихме целият този път в края на краищата. И влезе в двора и тръгна по лъкатушищата пътека. И файлия последва. Имаш коварен ум, коря делат. Да но не разбираш. Аз съм само придружител, пазител един вид. Майка ми ми забрани да вляза в селението на смърта. Кога? Не отдавна. Това ме разстрой, но разбирам. Скръпта не може да се вземе назаем. И все пак, след като тя скоро ще си отида от мен, изглежда ще позная собствената си скръп. Тя, мисля си, е като цвете, предавано от един на друг, поколение след поколение. Строг цвят, остра миризма, която щипа очите. Застанаха пред вратата. Коре кимна и каза. Изглеждаше твърде лесно да те убедя да дойдеш с мен. Майка ми знаеше, че си лукава. Отвърна и Файлис тъжна усмивка. Ние се сбогувахме. Не очаквам да я видя отново. Ела с мен, предложи тя неочаквано за самата себе си и за тъй дъх. Ела Елас нас с мен и Аратан, в Коралт Галайн, той се намръщи. И какво ме чака там? Нямам представа. Има ли значение? Моят народ. Все още ще е там, когато решиш да се върнеш. Ако изобщо решиш някога да се върнеш, добави нум в края на крайщата с теб до мен, хубав и мога да не бързам с моето решение. Виждал съм този аратан, каза и файли замислено, но не сме говорили. Всъщност, той като че ли нарочно ме отбягва. Хаот казва, че той трябва да е моят защитник, каза Куря. Но за да съм честна, вероятно е обратното. Водил е у самотен живот. Видял е и е преживял малко. Не виждам голямо бъдеще за Аратан, честно. Вероятно, семейството ни ще трябва да го приеме. Въздъхна. Компанията ти в пътуването и Файли ще е изключително добре дошла. Истинско облегчение. Ще го обмисля, отвърна той след кратък размисъл. С разтоптяно сърце. Коря кимна бързо и посегна към дръжката на вратата. Вратата се отвори сама. Знае, че сме тук, прошепна тя. Добре, отвърна Ифайли мина по нея и влезе в къщата зад. Тя го последва. Както и преди, тясната ниша бе смътно огряна от някакъв неведом източник на светлина, въздухът беше хладен и сух. От срещната стена лъщеше с нещо като скреж, а след миг привидението на отдавна мъртвия гадател на кости излезе от грубия срез през стената. И Файли се поклони. Древни, аз съм и Файли от. Гласът, който го прекъсна, бе неучтив и уморен. От някое племе, да, от някоя равнина или гора, или чукар, пещера, издълба високо над разбиващите се вълни, където всяка години прелива, без да остави следа, в следващата. Слънцето изгрява всяка сутрин като нов дъх, залязва всяка нощ като намек за смърт. Призракът на Кадик Авал махна с безплътна ръка. От това до онова ще свърши ли изобщо някога. Храната е обилна, ловът опасен, но богат и, разбира се, възбуждащ. Странници идват отдалеко, разкриват нови начини на живот, но какво значение има изобщо това? Все пак зимите стават по-студени, ветровете от север по-сурови. Има времена на глад, когато животните не идват или морето се отдръпва и богатите на улов приливни езера изчезват а онези чужденци е идват все повече. Въдят се сякаш като личинки. Междувременно далечни родственици замълчават и усещаш отсъствието им. Много от тях са напуснали смъртната земя, за да не се върнат никога. Други пък вече са се лепнали за чужденците, които изумяват света с милост. Традициите отмират. Губят се порядките на земята и нишките на спящата богиня губи се силата да виждаш магията в огъня в огнищата. Всичко угасва. Ставаш една сутрин и поглеждаш пещерата си, твоя скъпоценен дом, и виждаш само неговата бедност, неговата разруха и бледите мръсни лица на малкото деца, останали, за да пръснат сърцето ти, защото краят е близо. А после, о, я вземи се разреви. Сопна се коря. Защо просто не му дадеш ножа да си пререже гърлото? Кадик Авал млъкна, а Кория се обърна към Ифайли. Опитах се да те предупредя. Той няма нищо ценно, което да каже на живите. Не е вярно, каза пазачът. На моя смъртен родственик тук ще кажа думи от съдбовна важност. И Файли, син на не знам кого си, от това племе или от онова, обитател на пещера или гора или равнина, съдбата, която описах, никога няма да те сполети бягащите псета няма да изчезнат от света. Когато тираните дойдат сред вас, скритите странници, погледнете съня на спящата богиня. В него се крие тайна. И замълча, а и файли кривна глава и попита. Древни, коря с кръсти ръце. Той просто удължава момента. В края на крайщата има твърде малко такива моменти. Кадик Авал рече. За жалост, истината в думите ти, девице Тайст, е като нож, забит в душата ми. Но пък вече съм уморен от разговора и копнея за безконечната тишина на безкрайната ми самота. Тъйче, тайната. И Файли, в, в сърцевината на един сън има нещо, което не може да бъде разбито. Всъщност то е безсмъртно. Бръкни в тази сърцевина, бягащо псе, и потърси основите на ритуал. Призови също Лар Етил, търсейки изкрата на Телас, вечния пламък да съживи каквото е останало от теб. Този път мълчанието на призрака бе много по-кратко. Но те предупреждавам. Безсмъртният дар на съня на спящата богиня ще сложи край на собствените ти сънища. Бъдещето губи цялата си уместност и така става безсилно. Избягвайки смъртта, всички вие трябва да умрете, поддържани единствено от искрата на телас. Нещо прониза коря и тя потръпна и прошепна. И файли, това изобщо не звучи добре. Да, каза и кавал, ти си права, тайст. Ужасна съдба чака и файли, и неговия народ. Освен това, не вярвам в пророчества, каза тя. Ти си мъдра, отвърна пазачът. Обвинявай качулатие. Времето е спряло. Минало, настояще и бъдеще са тук, в този замръзнал миг. Едно. Онези от нас с достатъчна сила могат да се възползват от това и да стигнат далече със зрението си. А, помагай да си мъртъв. И Файли се поклони на пазача. Ще запомня думите ти, древни. Стига с това. Не съм толкова древен, знаеш ли. Изобщо, не в огромната схема на нещата. Стар колкото един свят. Колкото живота на една звезда. Разбери, ние съществуваме с единственото предназначение да бъдем свидетели на съществуването. Това и само това е общият ни принос към всичко, което е било сътворено. Служим, за да внесем съществуване в битието. Без очи, които да виждат, не съществува нищо. Значи наистина имаме предназначение, каза и Файли. Къди кавал свира мене? Стига всичко, което съществува, да има предназначение предположение, в което оставам неубеден. Какво е нужно, за да бъдеш убеден? Попита на мръщено куря. Убеждаване. От кого? Да, това е обесърчаващата част, нали? Коря израмжа тихо, хвана ръката на Ифали и го задърпа към вратата. Напускаме веднага. Е, каза къди кавал зад тях, беше забавно, докато траеше. Може би, добави призракът. Това е единственото нужно предназначение. Вън, отново на пътеката, Ифа или е попита. Къде отиваме сега? Да взема маратан, разбира се, отвърна тя, без да спира да го дърпа. Трябва да се махнем от тук, далече от тази порта на смъртта. Не можеш ли да усетиш как това спиране на времето посяга към нас? Пълзи под кожата ми, опитва се да се вмъкне по-надълбоко. Задържим ли се твърде дълго, Ифа или е това наистина ще ни убие. А къде ще намери Маратан? При Готос, предполагам. Мислят, че ни трябва по-добра причина да съществуваме, каза след малко и Файли. Тя премисли думите му. Търсеше аргумент против тях, но не можа да намери. 14 джагати се бяха събрали около Качолатия. Хаут също беше там и чакаха. Накрая, с въздишка, гуглата отдръпна ръцете си от светлите пламъци. Никой от които не мигаше, тънките езици бяха неподвижни и овиснали над въглените и вдигна очи. След малко кимна. Започва. Е, това звучи знаменателно. Подхвърли варандас и заоправя препаската си. Призован със строга тържественост, авангардът вече обкръжава своя безстрашен и страховит водачка чулатия, загърнат в покрова на скръпта, с празни очи, дух на гореста. Вдига ли се той сега на крака докато скръбната му армия се трупа от всички страни. Дъхът ни е стаен в очакване. Не, прекъсна го Борогаст. Просто стаен. Без очакване. Думите ти, Варандас, са по-бременни от гроб. Не, че е добре да говорим за гробове, но с гробовно строги лица намеси се гатрас. Ами, ние сме легион. Сега ли се подема траурната песен, о, празна забулена гугло, ние сме окото на замръзналия свят и вижте, то не мигва. Нека запомним този момент. Не виждам вероятност да забравим, прекъсна го Хаот. Гатрас му хвърли хладен поглед и кимна. Както кажеш, капитане. Какво означава обаче, че имаш ранг в една армия, която изобщо не я е имало, потенциалът трябва да се цени във всички неща, изтъкна Бурогаст. За моя скръп, добави Санат любовници съм имала много. Тък му превъзходството на Хаут над всички ухажори му спечели ранга. Защото, вижте, армията беше моя и макар всички да бяха чудесни бойци, само капитанът беше и остава капитанът. Гатрас и сумтя кисело и рече. Бях се чудил, а сега даваш отговор. По чудата ми се ръси, като пикня върху купчина камъни и още един ярък цвят гасне съзнанието. Някой сочи пътя към забвението. Чакам на прага, нетърпелив като всяка отчаяна жена или мъж. Отчаян от нетърпение във всичко, каза Бурогаст, ще те последвам с влачещи се стъпки. Хаот хвърли поглед през рамо. Нека смъртта спечели провлечените стъпки, Бурогаст. Виж последната гмеж от унили пътници. Тоблакай, Телакай, Теломени. Всички ми изглеждате едни и същи ако ще съм честен. Проницателното наблюдение винаги ти е обягвало. Хаот, каза Санат. Да беше другояче, щеше да си постигнал много по-висок ранг. Щеше ли той да е военачалник, Санат или любоначалник? Варандас, с е започна този разговор и с е го свършваш. Хаот се надигна да поздрави Гетол, който дойде и застана между Санат и Бурогаст. Дойдох да се сбогувам, Качулати, заяви Гетол. Помълча малко, след което продължи. Армия като тази никога не бях виждал и се надявам никога повече да не видя. Защо би допуснал, че тези войници биха се били срещу онова, което всички те търсят преди всичко? Смъртта ще наложи мир и ще прегърне всички, които дойдат в ръцете й. Може би Гетол има известно право, отбеляза Гатрас. В края на крайщата пет века взиране в хилещото се лице на смърта, като нищо може да доведат до едно-две съмнения. При липса на всичко друго съмненията явно са били единствената му прехрана. Изтъкна хаот и се намръщи на гетол, който все още стоеше срещу качулатия. Искам да кажа предвид обстоятелствата. Но нека да не губим време. Варанда спръв се и смя. След миг другите го последваха. Уви, само джагатите намираха хумора си за смешен. Борогаст повиши глас. Помни обещанието си, качулати. Ще ни отведеш пред самото лице на древното привидение, господаря на каменните грамади, червения саван, събирача на черепи и каквато още нелепа титла измислим. Вдигна ръце и ги разпери. И тогава ще настоим за. Отговор. Една жена тела кай, Русокоса и дошла с последните в събралото се множество, извика. Отговор на какво? бивнест Тапако. Все така вдигнал ръце, Бурогаст се завъртя към нея. Е, имаме достатъчно време да измислим един-два въпроса. Нали? Жената Телакай се обърна към мъжете около себе си. Чувате ли това? Не са за Ласарок жалките молепствия. Е, скъпи мои съпрузи, можем ли най-сетне да си ходим у дома? като в отговор най-младият от войните Тел Акай се отдръпна от другите и им каза «Послушайте жена си, един от съпрузите изръмжа. Слушали сме я през целия път до тук, Ханако прелюбодеец. Сега от нея зависи дали ще ни последва или не. Вселението на смъртта, казвам аз. Съпрузи, с ли сте? Другите двама кимнаха, макар страхът да бе изписан ясно на лицата им. Татенал, полудяхте ли? Ласа Рук бе готова да се разплаче, лицето й бе зачервено. Онова беше само игра, но това не е, отвърна Татенал. Хаот видя как Качулатия каза нещо на Гетол, а той кимна и тръгна, отдалечи се от събралите се около Качулатия и замръзналия му огън. И в този момент разбра, че времето е дошло. С очи, пълни със сълзи, погледна Качулатия. С богом, Куря Делат докато отново се срещнем, както ще бъде. Нека свърши този миг. Но никакъв край не ще. Аратан, загърнат плътнов на металото, той се обърна и видя приближаващата се куря. Едно бягащо псе вървеше на половин стъпка зад нея. Нощта изглеждаше невъзможно тъмна, но се беше надигнал вятър от към морето на запад. Всеки напор носеше паращата захапка на солните низини. А, каза Аратан, това трябва да е онзи с сините очи и луничките по ръцете. Коря се намръщи и отвърна, казва се Ифаили. Бягащото псе се поклони и се усмихна. Аратан, син на Драконас, чувал съм много за теб. Той идва с нас, каза Коря. Още един защитник, отвърна Аратан, с което присъствието ми става още по-неуместно. Обърна им гръб. Аз отивам с гуглата. Дори и Готос не може да ме спре. Аратан той махна вяло и тръгна към лагера. Вятърът го блъсна в гърба и той усети соления дъжд в завихрения му дъх. Потърси луната и откри, че си е отишла от небето. Само тънък от кос звезди се виждаше над източния хоризонт, а над него се трупаха облаци. Наближаваше окаяно утро, макар избледняването на изток да беше все още на една камба на разстояние. Щом излезе от запустелия град, погледна отгоре огромния лагер, с гърбиците на кожените му палатки и стъкмени на бързо навеси, с разпръснатите му готварски огньове, които вече гаснеха. Този път обръщането на времето сякаш бе прогонило всички в убежищата им, защото не видя никого. Продължи, като търсеше с очи самотната бледа звезда, която бе странният огън на гуглата. Там щяха да са се събрали джагатите, колкото им ръсно да беше времето. Но когато се приближи, не видя никого освен една самотна изправена фигура. Качулатия, чула приближаването му, фигурата се обърна. По набръчканите, изпити страни на гетол имаше вадички от сълзи. Те заминаха, промълви той. Какво? Не, не може да са. Ти изобщо не беше за това, Аратан. Готос те даде под моя опека. Ще те пазя до дома. После кимна на някого зад Аратан. И тези двамата също. Аратан се обърна и видя, че Кория и Файли са го последвали. Ти си знаела. Викна на Кория. Усетих, че тръгнаха, ако това имаш предвид. Тръгнаха. Къде? Те са оставили. Всичко. Тя свира мене. Няма смисъл да го взимат със себе си, предполагам. Вече и Ифайли плачеше, но това с нищо не смекчи гнева на Аратан, усещането му, че е предаден. Те излязоха извън времето, Аратан, каза Коря. Онтоус Фелак винаги е благоприятствал. Замълча, търсейки подходящите думи. Гетол се покашля и рече: Съблазанта на Стазиса, Коря Делат, много проницателно от твоя страна. Един ден, може би, ще видиш какво могат да правят джагатите след. Безпомощен, Аратан се огледа, после вдигна ръце. Значи това е? Изоставен отново. А моите желания. О, остави желанията, Аратан, просто върви където ти се каже. Пътят, по който тръгваш в Курал Галайн, е изцяло твой, каза Гетол. Но нека да сме наясно. Готос е приключил с теб. Той връща дара си. Но татко няма да е там, нали? Искаш да го намериш ли? Аратан се поколеба, после се намръщи. Не особено, почти се е съмнало продължи Гетол. Ще събера провизии. Мисля да тръгнем още днес. Не мога дори да се сбогувам с него. Попита Аратан. Мисля, че вече го направи. Аратан. Все едно, господарят на омразата вече се радва на подновената си самота. Нима би искал да попариш радостта му. Той никога не се радва. Казах го метафорично. Отвърна Гетол и сви извинително рамене. Обърна се към другите и бягащо псе, както виждам. Колко забавно! Е, ще се срещнем ли на разсъмване? При старата градска източна порта. Двата пъна си реч. От двете страни на някогашния път. О, все едно! Елате до края на града, аз ще ви намеря. Аратан се загледа след него, докато се отдалечаваше. Обърна се да намери пепелта от огнището на Качулатия, отбягвайки твърдия поглед на Коря. Първите стръкове трева израстваха от него, ярко зеленият свят чакаше раждане в слънчевия изгрев. Те са мъртви, Аратан, каза коря зад него. Или все едно, че са. Когато и да искаше да намериш там, отвъд онези порти, е, тя все още ще е там, колкото и време да изтече, докато най-сетне се събереш с нея. Той я погледна и поклати глава. Не, ти не разбираш. Все едно, придърпа по-плътно на металото си и погледна сърдито към небето. Та къде в бездната се е дянала пролета, между другото, 24. Долината Тарнс беше широка 300 крачки и два пъти по-дълга. Почваше и свършваше с тесни клисури, издълбани от отдавна пресъхнали води. Северният склон беше полегат, осеян тук, там с млади дравчета, посадени преди няколко години нито едно не се беше развило добре и щяха да са слабо препятствие за врага. Южният склон беше по-страмен, скалист и незалесен. Но линията на билото, където тримата Андии бяха спрели конете си, беше широка и равна. Отпуснат в седлото си, Райс Херат наблюдаваше как Силхас Руин оглежда предстоящото бойно поле. В поведението си братът на лорд Аномандър въплащаваше всички качества, нужни за един командир, Изправен, с величествена осанка, с сурово изражение. Той и белият му кон спокойно можеха да увенчават пиедестал, конна фигура, предадена в бронз или мрамор, всъщност мрамор, бял като сняг, бял като кожата на нашия враг, триумфална статуя, двусмислена в това, което ознаменува. Дори страната, на която е той, е двусмислена. Но нека предизвикаме това енигматично колебание и да го оставим за поколенията. Сър, лорд Оросандър ще се зарадва на това място. Силхаз го погледна, сякаш подразнен от това, че са прекъснали размишленията му. Както и ние, историко. Виждаш ли смътната дире от стария поток долу в равното? Как разделя долината като тънка, като косъм линия? По тази линия ще измерим кулминацията на тази битка. Помълча. После добави. Опиши това добре, историко. Не е ли било това легендарният първи лагер на тайстите? Долу от пълното с пепел небе, нашето първо гнездо, нашето уморено убежище, отвърна херат и кимна. И не сме ли се хранали с плата на мъртви дракони? Може би, историко, ако има някаква истина в такива легенди. Но крехките им изгорели кости са затрупани под пръста и снега за да се смесят скоро с безброй други. Вече виждам кладата, която трябва да направим. Убежището ни осквернено, гнездото ни съсипано. Мисля, командире, че в деня на битката ще чуем плача на призраци във вятъра. Силхас Руин го изгледа и кимна. Прати стрелата си отново, историко, когато се изправиш срещу Вато Уместно е, мисля, и двамата да носим тази рана. Върховната жрица Емрал Ланеар вкара коня си между двамата и се покашля. Твърде порист сте в изтъкването на вина, командире, която да поемат Андии, след като причината за това са Лиосън. Вина! Върховна жрице, простете ми за неразбирането на историка. Помислих, че той говори за скръп, не за вина. Това, разбира се, трябва да споделим, нали? Съмнявам се, че Хун Раал би се съгласил отвърнала Неар. Лицето й бе строго. Нито, добави Райс Херат с внезапно горчив вкус в устата, лорд Драконас. Силхас се намръщи. Драконас, много добре усетил строгия му поглед, Херат свира мене и каза. Средоточие на гнева на знатните, пречка за мирно единение на Андиите с Лиосън. Отказът му да се ангажира с когото и да е от нас предизвика, не по-малко от всичко друго, тази гражданска война. Не бих го помислил по този начин, отвърна Силхас Руин неуверено. Жестока преценка, историко, вметна Ланеар. И все пак, за жалост, точна. Лорд Дракона се доблестен мъж, каза белокожият командир. Той добре разбира несигурността на положението си. На негово място щях да постъпя също като него при тези тежки обстоятелства. Нима, каза с известна изненада върховната жрица. После кимна. А, разбирам, неговата поява на полето. Тук би се оказала гибелна. За нас, докато Хун Раал би се зарадвал на това. Ако не заради възможността да убие консорта, то заради много реалната възможност да види, че домашните мечове на знатните изоставят полето. Херат се покашля и рече. Добре казано, върховна жрице но можем да сме сигурни, че лорд Драконас разбира тази дилема. Че, както казвате, чувството му за чест ще надделее на тоязвената му гордост, тъй, че той няма да се появи, но ще остане с майката ма. Ако не го подтикне гордостта, то желанието му за мъст, добавила Неар, не нужно според Херат. Можеше да види вълнението и несигурността на лицето на руин. Можеше да види, съвсем ясно, съмненията които той и Ланеар бяха посели. Гордостта е врагът, заяви Херат. Ако лорд Драконас беше отстъпил, ако бе избрал да предаде позицията си като консорт на майката ма, е, колко по-различен щеше да е този ден и бъдещите. А сега е много късно, отрони Силха с въздишка Ланеар. Силхас Руин дълго мълча. Остана изправен на седлото, за червените му очи обхождаха коритото на долината. Конят му навеждаше глава, тъпчеше с по замръзналата земя. Статуята размишлява, както трябва да правят всички статуи. Техният миг, пленен в вечността, тяхната вечност, съвсем не толкова дълга, колкото мислят, че ще. Каменни очи, впити в едно рухващо бъдеще, може би не, каза накрая. Историкът с усилие задържа вниманието си върху командира, вместо да хвърли победоносен поглед към Емрал Ланеар. Дъхът му внезапно се стегна в гърдите му. Милорд, твърде късно, добави Хас Руин. Ще отида до залата на нощта. Ще настоя да видя лорд Драконас. Ще апелирам към неговата чест. Един доблестен мъж, каза бавно Ланеар, сякаш търсеше думите. Не би търпял проливането на кръв в негово име. А майката ма, а нейната любов, увита като вариги около лорд Драконас. Консорт или съпруг, различието е много по-нищожно, отколкото би им се искало на мнозина. Превърнало се е в оръжие с хиляда ръце на дръжката. Тя го държи близо, за да облегчи болката в сърцето й. Болката за един свят подал се на самоунищожение. Болката за разделените и деца, за светлината, кървяща в мрака, щедра като кръв, горчива като сълзи. Няма да напише за това. Няма да запише нашите корисни манипулации. След столетия са народниците ми ще размишляват за този ден и за мълчанието, което го обгръща. Ще съчинят теории, ще ровят до дъното на света за мотивации и за всички страхове, които пазим скрити. Дори ще защитят Силхас Руин, докато други ще го обвинят. Хайде върви, командире, сръгай влечугото в леговището му. Лорд Драконас няма да избяга, защото тя не му позволява този лукс. Тук става дума не за неговата гордост, а за нейната. Гордост и любов, силата на първото дава святост на второто. Сега, командире, навлизаме там, където и над на двама мани не ни е мястото, погледна надолу към тънката като косъм линия, разделяща долината защото сме направили от любовта на една жена бойно поле и сега ще видим любовника и извлечен напред в жертвоприношение. Не, няма да напише за това. Силхас Руин се поколеба за миг. Аз съм воин. Не се плаша от необходимостта. Ако трябва да се бием звато Русандър и неговия легион, ще ни поведа в битката. Никой не се съмнява в почтеността ви, казала Неар. Изчакаха. И все пак, каза Силхас ако може да бъде спечелен мир, тук, на ръба на касапницата, по волята на един единствен мъж. Апелирайте към честа му, казала Неар. Лорд Дракона се доблестен мъж. Волята, каза Херат, не на един мъж, командире, а на двама мъже. Такова нещо ще бъде запомнено и ознаменувано. Силхас се намръщи и Херат се зачуди дали не е прекалил или по-скоро дали не е сгрешил в преценката си за суетността му. В това, израмжа Силхас, аз съм само вестоносецът на неговата съвест. Чуха тропот на приближаващи се коне и се обърнаха. Двама ездачи идваха по черния път от към Карканас. Седорпул и Ендест Силан. По-добре да тръгвате, милорд, казала Неар. Тези мои жреци са моя работа, не ваша. Седорпул обещава магия, каза Силхас в битка, която бихме могли да избегнем, милорд. Силхас бър обърна коня си. Щеше да мине по край двамата жреци на тесния път, но Херат бе сигурен, че щяха да се разменят малко думи, ако изобщо си кажеха нещо. Отивам в залата на нощта, обяви командират. Но тази работа, както казвате, върховна жрице, те няма да обсъждат. Заблудете ги. Объркайте ги, ако трябва, но се постарайте пътят ми да остане чист. Ще направя каквото казвате, милорд, отвърна Ланеар. Силхас Руин смуши коня си в галоп. Райс Херат погледна към долината и каза тихо. Приключихме, значи. Разкарай го този тон, сряза го Ланеар. Укорът не ни помага с нищо. Не можем да предскажем какви думи могат да си разменят с Драконас. Това, което предстои, вече не е в нашите ръце, Историко, но той поклати глава. А този дим стига ли, върховна жрице, да изпълни тялото ти и да те заслепи за огризението? Ако да, наумил съм да се присъединя към теб следващия път, когато запушиш. Можем да се въргаляме в тъпа безчувственост и да сметнем всички надпревари покрай нас за нищожно разсейване. Нека облаците намерят вените ни, Нека издуят камерите на сърцата ни и да шепнат сладки обещания за забрава. И да се канеше да отвърне, тя преглътна думите си, понеже дойдоха Седурпул и Ендест Силан. Върховна жрице, извика Седурпул, щом спря коня си. Отпратиха ме само с една дума. Нямаме ли битка да обсъждаме? На къде препуска той? Не се обиждай, отвърна Ланеар. Все още има време. Нашият командир се грижи за много неща. Кажи ми, носиш ли вест за легиона Хуст? Седорпол се намръщи и поклати глава. Нищо от юг и това наистина е обезпокоително. Не можем да се надяваме да надвием льосаните само с домашните мечове в наша защита. Тогава, що за планове мислеше да обсъждаме? Попита Райс Херат. Моята магия, разбира се, тя се оформя. Оформя! Овладял съм злобата историко. Ще съм готов да се изправя срещу хуморал. Херат се обърна към Ендест Силан. Беше мършев, състарен и измъчен. Херат подозираше, че не е дошъл тук по своя воля. Ръцете на жреца бяха здраво стегнати в ивицилен, зацапани с червени петна и поръбени със светла по злата. Носеше дебело вълнено на метало, но беше гологлав. Ендест Силан Носиш ли благословията на майката ма за тази новооткрита магия на Седорпул? Има мирисна тъмнина, отвърна Силан, без да поглежда историка в очите. Дарена от нея, значи, ендест Силан само поклати глава. Нейните аспекти са безброй, каза Седорпул. Кръглите му бузи бяха огнено червени, лицето му, като на лакомо дете. Много сили са под или извън усетей. Извлякох от някой от тях, като се постарах да не наруша спокойствието й. Ендест го погледна, привидно не впечатлен от обяснението, но не изказа мнение. Ланеар се покашля, нещо, което правеше често напоследък, и рече, пътуването ви беше на празно, уви, и се е оказало мъчително за Ендест Силан. Жестовете ти са припрени, Седорпул, което ме безпокои. Човек би помислил, че нетърпението е анатема за контрола над магия. Би, ако говори от позиция на пълно невежество. Дръжте се прилично, сър, каза Херат. Садорпул се обърна към него с презрителна усмивка. А ти още по-малко разбираш, историко. Разсъдливият ти ум го чака голяма изненада. Всъщност целият свят е заслужил грубото си пробуждане. Удари тогава разногласата си камбана, отвърна уморено Херат и се порадва и на бягството ни от трясъка и. Оголил зъби, Седор полуобърна коня си и го срита дивашки в хълбуците. Сепнатото животно препусна и копитата му затупаха по замръзналия път. Да го хвърли дано, промърмори Ендест Силан, докато гледаха как Седор Пул се отдалечава. Бързо да падне внезапната нощ, напукна новооткритото му утро. Вратът му да се счупи дано, та да увисне прекъснатата му амбиция отпуснатото му тяло да но се затъркаля под равнодушни копита, та да отрече ужаса на естеството от това, което замисля. Силно проклятие, каза Райс Херат, смразен от сухата злост в тона му. Ендест Силан свира мене. Нищо силно няма в думите ми, историко. Като твоя, дъхът ми пее безполезни предупреждения, раздвижва само шепа въздух, пометен бързо от вятъра. Това, което имаме да кажем, не носи повече вълнение от подскачането на врабец от клонка на клонка. Райс Херат не можа да намери нищо, на което да възрази в тази преценка. Но Емрал Ланеар заговори: В такъв случай може би ще се изненадаш, жрецо. Само думи отвориха гражданска война в края на краищата и нашите съдби сега зависят от думите, които скоро ще бъдат изречени, било тук или в цитаделата. Ендест Силан сви отново рамене и не отвърна. После смуши коня си нагоре към билото и, щом стигна там, спря и пусна юздите. Започна да развива ивиците плат, стегнали ръцете му. Какво правиш? попитала Неар. Показва ми бойното поле, отвърна Ендест, без да се обръща. Защо? Да види края на зимата, върховна жрице. Непокътнатия сняг на коритото, празните склонове. Блаженството на един простичък ветрец. Светът поднася собствените си дарове. Вдигна ръце и от дланите му закапа кръв. Общата ни слабост е да превръщаме удивителното в нещо познато, а познатото в нещо увързано в заплете на нишка презрение. Искаш да я измъчиш, обвини голанеар. Ендест бавно свали ръцете си. Нея заувива ги отново. Този път беше по-трудно, поради кръвта, която бе потекла от раните. Херат беше благодарен, че жрецът не бе обърнал онези пурпурни очи към него. Щеше да види твърде много. Моята богиня, свидетелка на вината ми, ако Седорпул настигне сил хас Руин. Казала Неар: Да много посече за безразсъдството му и сумтя Херат. При тези думи, Ендест Силан се извина седлото си и изгледа историка. После кимна. Разбирам, нима? Попита Херат. Да, ще я положите на алтара на любовта и, и ще превърнете в нож вашия нежелан член. Вдигна отново ръцете си, вече вързани и слепи. Тя никога няма да му прости. По-добре той, отколкото хиляди, казала Неар, но лъскаво черната кожа на лицето й бе станала пепелява. Ендест се извърна към нея и наведе глава. Уви, върховна жрице, въпреки всичките ви машинации, той няма да е единственият мъж, който ще падне. Волята и не е за презиране. Думите му смразиха Райс Херат, но Ланеар извърна поглед пренебрежително. Ендест Силан, каза тя и въздъхна. Името ти е прокълнато на градските пазари. Грешно насочените ти благослови повикаха дракон. И много хора гладуваха доста време. Самата вяра в майката ма, претърпящета в очите на простолюдието и благослова ти погасна сред немалко от тях. Ти се превърна в един нежелан пророк и съответно не знам какво да правя с теб, освен понижаването на ранга ти в жречеството. Впи очи в него. Вие отново сте послушник, сър, чака ви труден път на изкупление. Всъщност може да се окаже невъзможно за постигане от смъртен и да искаше да го ожили. Внезапно избухналият му смях съкруши тази надежда. Той се поклони. Както желаете, върховна жрице. Тогава, с ваше позволение, ще се върна в мъдрия град, за да потърся блясъка на името му. Не очаквай да бъдеш добре дошъл на съвета и с скътя. Той се усмихна. Но аз никога не съм бил върховна жрице. Все пак, разбирам ви и ще се примиря с това отправям се на едно желано пътуване към това да бъда забравен и напълно пренебрегнат. И поев бавен тръс. Историкът и върховната жрица помълчаха. Никой от двамата, като че ли не бързаше да тръгнат обратно. Най-сетне Ланеар каза. Ако Садорпол докаже силата си, ще е крайно полезен в противопоставянето на Синтара и Хумраал. Тогава ще е най-добре да поправите този мост и първа да минете по него. Отвърна Херат ще го подкупя с привилегия. Историкът кимна. Никоя друга тактика не се оказва толкова успешна. Подхранете суетата му, направете гнева му скъп. Подобни усилия не биха имали успех с Ендест Силан. Да, той остава опасен. Наистина. Докато майката ма продължава да се възползва от него. Ще помисля какво да направим за това, каза тя и извади глина на лула от една кесия. Ръждивец, смесен с още нещо. Той държа погледа и настрана от нас. Какво от това? Знаеше още тогава. Какво би могла да види? Поклати глава. Вишни, крием се от нашата богиня и сме облегчени от продължаващото и неведение. Като пророк, Ендест Силан вървя сред простолюдието. Разтвори дланите си така, че тя да не може да извърне поглед, да не може да мигне. Смяташ, че с този акт той порица неверниците, подведените, баналния егоизъм на всяка личност, понесла този поглед. Но вече мисля, че той искаше да порицае нея. Тя не отвърна на това. Натъпка билката в чашката, после пъхна няколко въгленчета от кутия от сребро и емайл, вече част от редовното й облекло, вързана на пояса й. Ние сме същества на ритуал и навик, повтарящи се шаблони на удобство. Уви, Твърде често повтаряме същото и шаблони на бедствия. Както всеки историк неизбежно разбира. От дребното и баналното до величественото и дълбокото рисуваме и прерисуваме същите карти, толкова, че да направим една книга, толкова, че да направим един живот. Димът литна на облак във вятъра. си отвътре и отвън. Скриват ме от мен самия, за да мога да си представя поведението си благородно, осанката си. Като на статуя. Да, ще трябва да опитам от това. Ендест Силан настигна Седорпул на пътя. Водеше коня си за юздите. На проклетото животно му падна под кова. Надявах се да догоня сил Руин. Надяваш се на много неща, каза Ендест. Не беше от голяма полза там. Някога те мислех за приятел. Сега не знам какво си. Отново послушник. Наказан за минаването ми по пазара и вече неблагонадежден, изглежда. Но се чудя, ме ли иска да ме види изключен от съвета върховната жрица или майката ма. Седорпул изрита камък на пътя и го изгледа, докато се изтъркаля в плитката канавка. Първична нощ. Не ми отне много време, докато го открия. Тя не властва над онова селение, Ендест. Уверявам те. То е огромно. Има реки, езера от сила за които тя не знае нищо. Погледна Ендест. Как си го обясняваш това? Нашата богиня на Трапница ли е? Щом тя не владее онова селение, Седорпул, кой тогава, бих искал да знам. Може би тронът не е взет. Необозданата амбиция Седорпул може да направи грозно и най-благото и спокойно лице. Седорпул се намръщи и плюна пътя. Аз вече съм магиосник. Светът се огъва пред волята ми. В малки мащаби, разбира се. Подиграваш ли ми се? Ендест Силан поклати глава. Съветвам за предпазливост, макар да знам, че няма да се вслушаш. Казваш, че има източници на сила в вселението на нощта, много от които не са потърсени. Прав си! Малките очи на Пул се присвиха. Какво знаеш? Какво ти е казала тя? Тя нищо не ми казва винаги си бил твърде сдържан за вкуса ми, Ендест Силан. Ендест успя да различи стените на Карканас напред, мрачна черна линия, издигаща се на хоризонта. Конете им крачеха в бавен, тържествен ритъм. Вещерство, магиосничество, чародейство, алхимия, тавматургия. Безброй изкуства. Всяко удивително в това, което може да сътвори и напълно деструктивно в значението си. Обясни. Ендест Силан се усмихна. Говориш като силха с руин. Опрости, сведи, раздели и реши. Добре. Силата, която ти притежаваш сега, тя е начин на заобикаляне. Изплъзва се в страни от баналната реалност. Извлича невидими енергии, за да изкриви естеството. Налага дефектна воля над формата на света, над неговите закони, неговите правила и неговите тенденции. Накратко, тя е измама. Седор Пол помълча, после кимна. Ще се съглася с всичко това. Продължи. Човек мами, за да избяга от правилата, доколкото тези правила са изразени. Зимен вятър хвърля мраз в костите ти. Една проста магийка те стопля дълбоко и трайно. Това или простият начин да навлечеш на метало. Избираш първото, тъй като изисква по-малко усилие. Избираш както е по-удобно. Помълча малко, после продължи. Хиляда врагове настъпват срещу теб. Вадиш меча и се подготвяш за ден на жестока битка. Или, с едно махване на ръката, ги възпламеняваш всички. Както виждаш, всеки път взимаме страната на удобството. Но колко хладна, колко жестока е тази мярка за стойност. Помисли отново за онези войници. Помисли за живота на всеки един от тях. Заложен там на бойното поле, и помисли също така за един ден на тежка битка, за ранените, за многото убити, за сломените воли. Помисли най-вече за оцелелите, всеки от тях благославящ своя късмет. Всеки от тях се връща от дома най-сетне, за да смъкне бронята и оръжията, после да прегърне плачещата любима. До тях може би са се скупчили деца, очите им светнали с радостта която може да изпита само дете. Присви очи към внушителните кули на цитаделата. Но махни с ръката. Много по-просто, много по-бързо и го наречи милост срещу цялото страдание и болка. Нанеси смърт внезапна и абсолютна, а да минеш през поле от пепелища е лесно пренебрежимо, много по-лесно, наистина, отколкото да залиташ през поле, осеяно с трупове, сподирен от хора на издъхващите. Едно махване с ръката, изръмжа Седорпул. Хумраал ще се радва на един такъв прост жест. И ти ще му отвърнеш със своето унищожение. Защо тогава не ви изправим двамата един срещу друг, сами на полето, нашите шампиони на магията, за да се дуелирате до смърт? В това нашата функция не е по-различна от тази на армиите, нали? Ендест кимна. Вярно, но с армии и броят на труповете е по-голям. По-дълбоко смущаваща е цената за тези, които се бият и за тези, които не се. Всички сме ощетени от войната. Дори тези, които командват. Тези, които настояха за нейната необходимост, докато си остават на безопасно в своите крепости и дворци. Дори те плащат цена, макар че малцина от тази пасмина имат коража да го признаят. Отново прибягваш до абстракция, Силан, както си склонен. Сега е време да сме практични. Дори ти трябва да разбереш това. Но ние се отклонихме в този диалог. Спомена за събрани от тук от там мистерии. Е, имам си своите измами, Седорпул. Но те са без злост. Силата им, каквато я разбирам, е в подкрепянето. Покровителство. Защита. Значи ще присъстваш на битката. Да. Можеш ли да ни защитиш срещу Хумраал? Вярвам, че мога Безната да ги вземе тогава. Ние ще спечелим тази война. Разбери, Седорпул, също както магията на Хун Раал може да бъде обесилена, така може да бъде обесилена и твоята. Ако е така, значи се връщаме към мечовете и щитовете, Ендест Силанкин. Да, крайно. Неудобно. Но виждам, от двете страни, какъвто и да е изходът, тълпи от благодарни съпруги и съпрузи, множество зарадвани деца. Виждам сълзи на радост и облегчение, такава бликнала любов, че да разкъса небето над нас. Седор спря, пусна юздите, вдигна ръце към лицето си и изведнъж заплака. Ендест Силан спря коня си и се смъкна тромаво от седлото. Отиде до стария си приятел и го взе в прегръдката си. Разбери ме, зашепна на мъжа, който хлипаше в ръцете му имам увереност, но не и сигурност. Може би ще успея да спася някои, но не други. Ето защо те моля, приятелю, изцеди злобата от силата си. Извивай, докато и последната отровна капка не се изцеди. Защитавай ни. Това и е нищо повече. Бъди стената срещу яроста. Омразата намира лесен път с това черодейство. Имаме защо да се боим от този наш нов свят притиснал лице в рамото на Ендест Силан, Седор Кимна. Постояха така, в смътната светлина на привечерта, докато конете скубаха стръкове трева по край пътя. Келарас стоеше изправен, снаряжен за битка. Около него домашните мечове от отряда на лорд Аномандър приготвяха снаряжението си. Оръжейната беше пълна с мълчаливи мъже и жени. Металът и кожата мърмореха в напълно естествения си разноглас хор, благословено безмислен но не по-малко злокобен. Вест беше дошла. Легионът на Орусандер беше на не повече от половин ден път. Домашните мечове на други знатни фамилии пристигаха в Карканас, повечето от тях се настаняваха временно на откритите площади на града или в оградените с стени дворове на многото частни имения. В младостта си Келарас беше овладявал собствения си страх и в дните преди битка, и в самата битка. Всъщност беше открил някакъв вид радост в простотата на боя, сякаш спорове можеха да се проведат едва след като последната дума е изречена, ехото й отдавна е заглъхнало и цялата несигурност е полепнала по острието на меча. Но до всички тях бяха стигнали слухове за магии, чакащи този сблъсък, срещу които никакъв щит или броня не можеха да защитят. Тези домашни мечове около него сега се приготвяха и мълчанието им беше наситено със страх от това, че всеки от нас сега би трябвало да се окаже негоден, безполезен като пръчка срещу желязно острие. Ще се строим ли за бой, само за да бъдем покосени отдалече? Ще зачеркне ли Хун Рал всякаква чест, докато призовава за бой в името на същата тази добродетел? Може ли един човек да убие всички ни? Един домашен стюард влезе и се приближи до Келарас. Сър, лорд Силхас Руин се връща в цитаделата. Сам ли, така изглежда? Сър, Келарас затегна оръжейния си колан. Спомни си последния път, когато бе срещнал Силхас Руин в един коридор на цитаделата, докато носеше бронята си. Гневът на лицето му беше свиреп. Издаването му шепне за паника този път, уви, не очакваше мъмране. Онази среща изглеждаше вече много отдавна. Хиляда извинения, изречени с всяка стъпка, която бяха направили, лежащи сега захвърлени по дирята им. Времето сдъвква бъдещето и изплюва миналото. И всеки момент, пленен в своето вечно и мигновено настояще, стои безпомощен и втрещен. Силхас се връща сам. Историко, не смееш да се върнеш, за да видиш всичко това. Тогава стой си далече. Ние ще сме играчите ти в този разказ, безименни като пионки. О, хайде поне ни резюмирай като тълпите припиши ни спомагателни роли и ни остави, ако благоволиш, сенките. Пелк, как ми липсваш сега? Последва стюарда в главната зала с огромния мастилен осин, терондай на пода и сивите прашинки, реещи се във въздуха. Чу как се отварят външните порти, дранченето и скърцането им приглушено от дебелите дървени врати на коридора. Силхасро им всеки момент щеше да пристигне. Зареден до пръсване с заповеди, Идваш като хвърлен факел, пръскаш сенки навсякъде, с всяко перване на пламъка ти. Райс Херат, защо е тази боязън? Ти замина с него в края на крайщата. Толкова много ли си преситен, за да гледаш още от това? Нашият водач се връща сам в цитаделата и ще застане като остров в тази гибелна буря. Всички сме накипнали е гребен на вълната на историята, историко, а в края когато всеки ярко лумнал факел е огаснал, вървим в сянка, ние от множеството, безименни в своята жертвеност и все пак толкова нужни. Сега ме чуй, историко. Достатъчно трупове в потока ще вдигнат нивото на всяка река над бреговете й. А срещу този потоп никой няма да устои, вратите се разтвориха широко и Силхас Руин влезе и закрачи през залата. Кимна на Келарас и без да спре, каза. С мен, Капитане, Кела стръгна след високия белокош воин към осъзна го след миг, залата на нощта. Чувстваше се до някъде унизен да бърза след него, сякаш го дърпаха на каишка. Всяка стъпка беше поражение, изоставяне на собствената му воля. Караше нещо вътре в него, мрачно като разсърдено дете, стиснало и умруци, да копне да замахне. Това, осъзна той със смътно стъписване, беше вярно във всичките безбройни сфери на живота, безкрайното трупане на сцени, където воли се сблъскват, където косми настръхват и зъби блясват иззад изпънатите устни. Оплашеното куче най-вероятно ще ухапе, нали? Те ни взимат в този момент, тези непоколебими мъже и жени, които дръзват да властват над нас и само ни посочват някоя по-слаба жертва. Това е тяхната игра, съзнателна или не, и както винаги допускането е, че ние никога няма да се обърнем срещу господарите си, стига да остава враг в обсега на притъпения ни, обесърчен гняв. И какво тогава откриха войниците на легиона на Орусандър, когато последният враг се отдръпна отвъд хоризонта, място не беше останало за онова разгневено дете. Играта бе свършила, водачите им казаха да се приберат у дома. Но виж ни сега, виж как правим сцени, предизвикващи онова старо унижение. И виж как се втурваме към онзи гняв, толкова познат, толкова прост. Това дете вътре в нас никога не пораства. И, безната да ме вземе, не иска да порасте по тесния коридор и по напукания му неравен пот. Щом стигна до наскоро поправената врата от черно дърво, Силхас Руин отпусна ръка на бравата, спря и погледна Келарас. Стой плътно до мен, капитане! Келара скимна. Жест, който подсили унижението му, мислите му се завихриха в нещо на ръба на самоомразата. Това, майката да ми прости, е проклятието на онзи, който отдава чест. Един вълк води глутницата. Останалите оголваме гърлата си. Силхас Руин отвори вратата и влезе в залата на нощта. Келарас го последва. Никакви свръхестествени дарби на зрение не можеха да надвият тъмнината вътре. Дори смътното сияние от коридора огасна само на няколко стъпки отвъд прага. Затвори вратата, каза Силхасруин. си я е дръпна зад себе си. Новата брава не издаде никакъв звук. Очите му все едно бяха затворени. Останалите му сетива затърсиха, а след това се свиха, смалиха света му до бавния пулс на сърцето му, до хрипа на дъха му, до допира на безжизнен въздух по кожата му. Силхас Руин заговори и го сепна. Лорд Драконас. Времето е дошло. Ехото заглъхна. Легионът на Уросандер приближава долината Тарнс. Кажи ми, Драконас, къде са твоите домашни мечове? Моля, предай ги под мое командване. Моля да разбереш необходимостта да отсъстваш в деня на битката. Отвърна му тишина. Кела разчу как Силхас Руин промени позата си, чу тихия звън на пръстен в ефеса на меч, скърцането на бутуши. Тя не разбира, каза той. Трябва да говорим, Драконас, като мъж с мъж. След миг лорд Дракона се появи, безплътен и очертан в накъса на сребриста светлина, сякаш части от него отразяваха нещо незримо, твърде студено, за да е родено от пламък, твърде нетрайно, за да е лунна светлина. Силхас, каза той с усмивка, смекчила чертите на лицето му. Драконас, благодаря ти, че се отзова на молбата ми. Силхас Руин помълча. Дори и тук би трябвало да усещаш стягането на този клуб. Всеки момент ще удушим собствения си свят. Всеки момент ще видим смъртта на твърде много тайсти. Те ще видят друг трон – Драконас. Ще видят баща светлина до майката ма. Драконас сякаш загуби интерес някъде към средата на предупреждението на Руин. Погледът му се отклони, спря се за миг на Келарас преди да продължи Сякаш нещо вдясно от него бе привлякло вниманието му. Казваш, че тя не разбира, каза той, след като Силхас свърши. Това е въпрос на мъжка чест. Драконас го погледна отново, повдигна вежди. Никой няма да те приеме, каза Силхас. Дори тя да се омъжи за теб, завинаги ще останеш консорт в очите на знатните. Сред легиона на Уросандър ще си човекът унизил лорд Уросандър пред самите порти на Карканас последователите на Лиосън ще видят в теб крадеца на техния трон на светлината. Върховната жрица. Всичко това, прекъсна го Драконас, строено срещу простия дар на любов. Силхас Руин помълча малко. Честа стои пред всичко останало. Ако тя те провали, дарът, за който говориш, ще се поколебае. Отровен, покварен от слабост. Слабост. Любовта определено е слабост значи никога не те е докосвала, Силхас Руин. Аз ли съм този, който държи владението ни заложник на това? Силхас вдише няколко пъти с усилие, преди да продължи. Казах, че трябва да поговорим двамата. Моля, чуй думите ми, Драконас. Любовта и към теб е неопровержима. Дори враговете ти не я оспорват. Как биха могли? Тя се опълчва на всеки го заради теб, децата й, до едно от блъснати, изоставени, изхвърлени от затвореното й сърце. Това е коравосърдечие. Това е хвърляне на владението в унищожение. Това е просто любов. Силхас. Тогава защо няма да се омъжи за теб? Дракона се изсмя горчиво. Този избор изобщо не ни беше даден. Трябваше да го направите въпреки всичко. Щяха да го преглътнат, рано или късно. Ако го бяхте направили, нямаше да има никаква гражданска война. Дори раждането на Лиосан. Не, прекъсна го Драконас. Не е това. Какво искаш да кажеш? Баща Светлина беше титла, родена когато тя прие нейната. Не я създаде Тарис, която дойде от Витр. Тя само я освети. По-важното, добави той, е, че Лиосън са необходими и не само те. Значи тази гражданска война е на майката ма. Дракона се намръщи. О, ви е смърт! Замълча, после заговори с по-спокоен глас. Не. Тя е на всички вас. На всяко лице в бойната линия, на всяка душа. Тя е на онези, които обърнаха гръб, когато не трябваше, които избраха целесъобразността пред благоприличието, които превърнаха своята реалност в студена зима, твърде тежка и сурова за сантиментални глупци. Тя е на онези без въображение без кораж. Кораж? Ти, който се криеш в това? Това нищо. Смееш да оспорваш нашата храброст. Твърдиш ли, че си храбър мъж, Силхас Руин? Знам какво съм. Тогава остави меча си. Да се предам, така ли го наричаш? Те ще завземат града. Ще вдигнат втори трон. А ти, консорте, ще бъдеш изхвърлен. Това не са прозрения. Каза Драконас уморено. Силхас Руин поклати глава. Никой няма да ти съчувства в бедата ти, Драконас. Не и след всичко това. Не и след толкова много пролята кръв. А, и за това ли ме обвиняваш? Те ще те убият. И с това, каза високо Келарас, ще разбият сърцето на майката ма. Думите му смълчаха и двамата. Силхас Руин се обърна безпомощно към него. Е, каза Драконас на Силхас след дълго мълчание. Какво би искал да направя? Тя слуша ли сега, лорд Драконас? Той поклати глава. Това е нашият свят тук, приятелю. После добави, като кривна леко глава и изгледа Силхас. Виждам ръката все още на мечети. Никой няма да се предаде, значи. Не можем, отсече Силхас Руин. Губим твърде много. Губим всичко. Дракона кимна бавно, замислен, а после присви очи с любопитство. Изчака, Силхас Руин се поколеба. Сълзи напълниха очите на Келарас. Не, Силхас, не прави това. Достойното нещо, лорд Драконас, е да отстъпиш. Вече съм отстъпил, Силхас. Да не би да мислиш, че доброволно избрах ролята на консорт. Тогава отстъпи отново. А? Разбирам. Изглежда в края на крайщата поне един мъж трябва да се предаде. Това е достойното нещо, довърши Драконас, кимна и отново извърна поглед. Тя няма да ти прости, Драконас. Не се съгласявай на това. Разбирам те. Намерил съм любовта, за която говориш. Любовта, която всъщност ни крепи в този живот. Силхас иска да превърне честа в нейн враг. В нейно убиец Кела разпое за да проговори. Но Дракона каза, Ти спомена за моите домашни мечове. Докато идвах, сър, знамената им бяха видени от северната кула. Те са на горския път, в колона. Аха, моят брат Аномандър е с тях. Келарас се сепна и се обърна към силха с руин. Да, каза Драконас. Все още ти държиш командването. Знаеш добре дилемата му, отвърна грубо Силхас. Тя му забранява да вади мече. Значи вярваш, че той няма да наруши това съглашение. Той е първият син на Тамата. Тъжно усмивка на суровото лице на консорта и той задържа погледа си извърнат на страни. Както кажеш. Предполагам, че знаеш какво мисли брат ти за това. Много добре. Но аз ще имам своите домашни мечове. Извърна глава и впи безжизнени очи в Силхас. В моето изгнание, мъката, избояла в гърдите на Келарас, бе толкова силна, че му отнедаха. Силхас Руин намери благоприличие да се поклони. Или беше, може би, неволна ирония. Иначе Келарас нямаше никога да му прости. Ще ни придружиш ли, тогава, Драконас? Да? Вратата е точно зад вас. Изчакайте ме в коридора. Ще се сбогуваш с нея ли? въпросът сякаш удари драконас като шамар през лицето. Онова, което беше безжизнено в очите му, изведнъж лумна, макар и само за миг. Силхас, каза той тихо, ума си ли си изгубил? Когато командират се поколеба, сякаш не съзнаваш раната, която бе нанесъл на драконас, Келър пристъпи напред и го хвана за ръката. Хайде, сър, почти го повлече към вратата заопипва слепешком и някак намери бравата и я дръпна. Ярката светлина го заслепи за миг. Той издърпа Силхас навън и в последния момент, преди да затвори погледна назад към Драконас. Консортът стоеше и гледаше, мъж лишен от любов, току-що усетил на устните си студената целувка на честа. Единственият мъж тук, който разбираше от кораж, беше гледка, която Келарас нямаше никога да забрави. Когато излязоха, Драконас махна уморено с ръка и след миг Гризин Фарл се появи от мрака. Азатанаят се приближи и отпусна ръка на рамото на консорта. Прости ми, Драконас. Не можах да защитя любовта ти. Никога не си могъл. Нито аз изглежда. Не знаех, че любовта може да умре с толкова много смърти, въздъхна Гризин. Тя има неизброими врагове, приятелю. Неизброими. Защо е така? Чудя се... За недокоснатите от нея тя е слабост. За попадналите в горчиво сладката и прегръдка тя живее живот под обсада. Слабост ли? Със сигурност преценка, родена от завист. Колкото до обсадата, за която говориш. Гризин въздъхна отново и поклати глава. Каква дълбочина мога да намеря? В края на крайщата аз избягах от жена си. Любовта ти обтегната ли е, Гризин сякаш помисли за миг над въпроса и отвърна. Уви, ни най-малко. Колкото до нейната. Обзалагам се, че може да хвърли котле през половин континент толкова лесно, колкото и през стая. Е, каза Дракона с усмивка, виждал съм те понякога да се снишаваш и при най-лекия звук. Аха, любовта е твърда като желязо. Помълчаха още няколко мига, а след това Дракона стръгна към вратата. Гризин се обърна, но тръгна след него. Драконас, консортът сякаш трепна. Да, къде ще отидеш? Достатъчно далече, за да чуя скъсването й, предполагам. Гризин бързо обърна гръб, за да скрие изражението си и примига в тъмното. И чу как вратата се отвори и затвори. Едва когато остана сам, прошепна. Прости ми, после тръгна да я подири нямаше да има обтягане на тази любов, нищо, което да я направи толкова натегната, че да се скъса. Думите, които щеше да занесе на майката ма, бяха срязване на нож. Та нали в края на краищата той беше пазителят на нищото. Когато гражданите излязат по улиците на града, тласнати от нещо възбуждащо и неописуемо, ги обзема някаква странна треска. Като зараза, понесена от мрачни течения на въздуха, твърде смътни и капризни, за да са полъх или вятър и тогава здравият разум копнее за насилие. Има времена, когато цял един народ се препъва, залита извън границите на установените норми, бойства и бушува сред писъци, крясъци и пожари. В други времена това отклонение е по-малко очевидно, но много по-дълбоко. Прозрение, което смразява предсказанието си за идните дни. Прозрение, уви, което носи съкрушаваща истина за всички, които я открият. Ние, тълпите, ние, градското съсловие, ние сме плата и кръвта на едно поробено тяло. Това отклонение ни е отвело до брадвата на екзекутор и главата вече не е нашият господар. Търкулва се движение, което някои могат да сбъркат с живот, понеже и очите може да блестят с разум, но блещукането вече не е нищо повече от отразена светлина. Остата е зяпнала, но никога вече няма да проговори. Веднъж поробени, ние се лутаме без цел и все пак гняв гори вътре в нас. Това, казваме си един на друг, не беше нашата игра, беше тяхната. Това, викаме на трупащата се тълпа, е нашият последен спор с безпомощността. Край, край на всичко това. Но тълпите са глупави. Корисни водачи израстват като плевели. Дращят се и се хапят с ногти и зъби. Някои израстват от клаките, други се гмуркат в тях. Насилници намират корони и се отпускат сити на ефтини тронове. Блянат за свобода бива погълнат хапка след кървава хапка и много скоро нова глава поробва тялото и покоят се връща. До следващата треска. Разбира се, помисли Райс Херат, щом двамата семрал Ланеар подкараха към отворените порти на Карканас, Миг преди да навлязат сред тълпите. Разбира се, трябва да има друг път. Край на току-що описания цикъл. Това отклонение е за народ, пребит до несвяст от равнодушния замах на несправедливостта. Защото за да има промяна, каквато и да е промяна, и изглежда, революцията не трябва никога да свършва. Трябва да продължава да бушува като буря, захранваща се от самата себе си. На самия ръб на бедствието и загубата на всякакъв контрол, залитаща несигурно, но никога не падаща съвсем. Когато няма никой да управлява, всички трябва да управляват, а за да управляват всички, трябва първо да управляват себе си. Когато няма кой да пази ценностите на едно справедливо общество, всеки трябва въплъти тези ценности на справедливостта. Но това изисква още повече. Ах! бездната да ме вземе, наистина съм си загубил ума. Собствената ми треска изгаря черепа ми отвътре, треската на надежда и оптимизъм. С любов дори, като дракона на Ендест Силан, вечно кръжащ горе. Отсечената глава все още прави физиономии, все още потръпва. И мъждукането в очите наистина е блясъкът на интелигентност, гаснещ, разбира се, докато армиите се подготвят да се срещнат, но уви, тази отайка е без разум. Браним бастионите без нищо на гърбовете си. Заставаме с лице към бъдеще, което няма никакво друго лице, освен нашето, само по-старо, но не по-мъдро. Тази умора идва с прилива, носи се в течението и нито един въртоп не предлага почивка, какво бе направил Силхас Руин? Какво бе казал лорд Драконас? Стига консортът да беше благоволил да се срещне с него. А тези тълпи, лицата, които вече се обръщат да ни погледнат. Чужденци. Но дори тази дума, чужденци, идва от времето на родствени огнища, от жалките колиби, очертали границите на един народ. Свят, временно гнездо в сезонните обиколки, когато сме живеели в природата и природата е живеела в нас, и никакво друго разделение не е съществувало отвъд онова, което е познато, и онова, което е непознато. Чужденци – Плодили сме се и сме се размножавали в изолацията на анонимност, твърде много и твърде дълго. Нека очите ми гледат стъклени тези непознати лица пред мен. Алтернативата е твърде ужасна, ако видя във всяко лице собствения си копнеж за нещо по-добро и за някъде другаде, там, където е по-хубаво. Място без чужденци, цивилизация на приятели и семейство, но идеята му се подигра още, що му мът му я изрече. Цивилизацията укрепваше старите думи като чужденец и ги насищаше с на хронични страхове. Различните начини да се правят нещата вечно ни дразнят с объркване, а когато объркването ни завладее, всяка примитивна мисъл се връща, слаба като скимтенето на маймуна, дивашка като ръмженето на вълк. Връщаме се съм своите страхове. Защо? Защото светът иска да ни изяде и сумтя с горчива насмешка и май по-силно, отколкото възнамеряваше, защото привлече вниманието на Ланеар и тя му каза. Иронията е ефтино удоволствие. Долната външна стена на Карканас беше издигната преди много време, за да защитава срещу копия и воинствения напор на диваци. Беше се появила във време, когато военното дело е било по-просто, с блъсък на плът и надута показност, където войните са стояли като герои, знаещи, че легендите за тях идат. Първоначално видя Айвис, докато яздеше в челото на колоната редом до лорд Аномандър, грип Галаси Пелк. Стената беше била не повече от насип, струпан от пръст и камъни заграждени. Изкупът при вдигането му беше направил рова, който го обкръжаваше, но стръмните страни отдавна ги нямаше и дяланият камък, който сега увенчаваше вала, приличаше на ред безцветни неравни зъби. Градът все едно е един преобърнат череп, Купата скоро ще побере хлопащите ни същности, като множество блуждаещи мисли. Милорд, каза той на Аномандър, мисля да спра домашните мечове тук, да лагеруваме извън градските стени. Улиците сигурно са достатъчно претъпкани. Първият син на тамата сякаш помисли над предложението за миг, после кимна. Настани домашния персонал също така, докато уредя нещата. Или се появи лорд Драконас, каза Айвис. Би било идеално, отвърна аномандър. Вижда много знамена по стените. Ясно е, че благородниците са събрали силите си. Гриб Галас се покашля и каза: Лейди Хиштула може да бъде убедителна. Аномандър дръпна юздите, другите последваха примера му и колоната спря. Първият син на тамата каза: Капитане, възникна ли възможност, ще говоря с Драконас. Аз съм виновен за загубата на крепостта му. Поколеба се за миг, след което добави. Дъщерите не са мъртви. Така съм уведомен. Погледна Каладан Брут, който беше вперил поглед в града напред и продължи. Някои решения се оказват кървави, чак до разбиването на камък. Какво ще помислят други за отломките, останали след нас? Боя се от рухването на тези слаби стени. Боя се от огъня и пушика, загърнали сградите вътре. Боя се за живота на тайстите. Милорд, намеси се Грип Галас. Готов сте да довлечете в краката си множество злини, на малко от които мястото им е там. Първи син на тамата, каза Номандър. Празна титла ли е това? Самонадеяност ли е честа на този, който я носи? А отговорностите, стари приятелю, твърде лесно титлата прикамва към безделие или още по-лошо, към цинизма, Идващ от един морален компромис. Съветници ще изтъкват необходимостта, целесообразността, ще те подтикват към прагматичното капитулиране, което се втвърдява като мазол върху душата. Погледна грип Галас и Айвис видя нерешителността в сина на Тамата. Толкова ли е твърдена вече кожата ми? Виждам бъдещето новообречено, инерция, но държима като пролетен порой. Грип Галас се наваси. Милорд, тя ви отказа всякакъв избор. Все още ви отказва, докато легионът на Урусандър се спуска към нас. Какво би трябвало да направим? Ето това е въпросът, отвърна Аномандър. И все пак помисли върху следното. На мен ми е отказано да извадя оръжието си, но какво постигна тази забрана? Зачита ли Урусандер моята сдържаност? Отстъпва ли Хунраал пред молбата на майката Маза Мир съветва ли върховната жрица на Лиосън за ответен жест. А отрицателите, жертви, превърнати в убийци, вече врагове на всички, които биха дръзнали да стъпят в горския им дом. Не, Грип, след като бе отказан един избор, останаха много други, сто пъти към помирението, и не беше поето по нито един. Айвис заговори прегракнало. Тогава срещнете лорд Уросандър на полето, милорд задръжте меча си в ножницата и поискайте същото от него. Хунраал ще се опълчи и на двама ви, каза Грип Галас. Той иска това. Подозирам, че върховната жрица също го иска. Ще поискат черните води на Дорсанрил да почервенеят, за да заявят въздигането им. Но надолу по течението от града, със сигурност, промърмори Аномандър и се обърна отново към Карканас, от двете страни на горския път, Гмурнал се като стрела към сърцето на града, се събираха тълпи. Впиваха погледи в сина на тамата и двусмислената му свита. Други граждани се бяха изкатерили на стената. Айвис се обърна и кимна на портален сержант Ялат да излезе напред. Направете лагер сред дърветата. Погрижи се за нуждите на заложника ни и домакинския персонал. Може би ще се наложи да прекараме една последна нощ под студените звезди. Да, сър. Капитане, какво? Домашните мечове, сър, те са готови за този бой. Безната знае, аз също. Охлади плама им, ялат. Служим на желанията на лорд Драконас. Да, сър. Но, ако отсъстваме, ще се справим с това, когато му дойде времето. Хайде, действай, сержант. Вниманието му отново се върна към Аномандър. Каладан Бруд тък му казваше. В деня, в който съм нужен, Аномандър Рейк. А до тогава Бруд посочи към гората. Толкова близо до града. Има много рани в земята. Ще изцеря каквото мога. Защо? Въпросът сякаш изненада за Таная. А после той свира мене и отвърна. Аномандар приятелството ни остава нестабилно. Колкото и да пътувахме заедно, малко знаем един за друг – умовете си, пътищата, по които тръгват мислите ни. И все пак ти продължаваш да ме интригуваш. Знам, че въпросът ти не целеше да изрази безразличието ти към такова нараняване. По-скоро просто издаваш нарастващото си отчаяние. Ти ми предложи мир. Мир, да, но мирен път не бе обещан. Ако остана настрани с неизваден меч, ще се опиташ ли да ме увериш, че кръвта, която ще бъде пролята, няма да отцапа ръцете ми? Надявам се, че не. Ако избера мир за себе си, бруд, не поклатим като камък в поток, няма ли да накарам теченията да се раздвоят? Колко дребно ще е това смущение, моята жалка воля? Или потокът ще се раздели, ще се разцепи, за да потърси различни морета? Каладан бруд кривна глава. Има ли значение? Това, което избираш, променя ли нещо? Точно това те питам и аз, а за Аномандър махна с ръка назад към гората. Твоето изцеряване променя ли нещо? Брут помисли за миг. Отолява мегото си. Добрината, проистичаща от това, е несъществена за една умираща гора, за една фатално ранена земя. Нищо не ми отвръща. Нищо не изрича благодарността си. Макар, че бих искал да е иначе, та дори и само за да се почувствам. По-добре, полезен. Разликата като че ли повлия някак на Аномандър, защото той трепна. Е, тръгвай тогава, докато. Потрябваш. Каладан бруд кимна, обърна се и пое към дърветата, където домашните мечове вече приготвяха лагера. В този момент от града излязоха два маездачи и подкараха в тръс по горския черен път. При свило очи, Айвис успя да различи лорд Силхас Руин, яхнал на бял кон и един офицер от домашните мечове на Аномандър. Сега щяха да последват думи. Тази мисъл, при цялата й очевидност, му се стори злокобна. В това е безумието на всичко. Банални разговори, откъслеци смисъл и съмнителна важност. Всички неща оставени наказани. Ако можехме да съберем думите си, да смесим тези отвътре и тези отвън, ще се изумим, като открием, че изговаряме едва една десета от онова, което мислим. И все пак всеки от нас предполага, че другият разбира, всъщност, че чува и изговореното, и неизреченото. Безумно предположение. Милорд, да, Айвис, моля ви, освободете думите, оставете ги да се изтъркалят, без нито една да не остане неизречена. Аномандър присви очи и го изгледа. Брат ми се приближава, с капитана ми Келарас. Точно така, отвърна Айвис и кимна. Видя, че грип галас го гледа. Пелк също. Зачуди се какво виждат, какво си мислят, че виждат. Зачуди се на собственото си задръстване на неизказани думи, на неохотата си да го отпуши. Собственият ми кораж в това ми изневерява. Но го искам от него. Лорд Аномандър, Вие сте първият син на тамата дошло е времето да го покажете. Моля ви, сър, направете всички ни по-храбри, отколкото сме. Вренек се смъкна от каретата и едва не се подхлъзна на ледената кора на дървеното стъпало. Обърна се бързо и извади малкия си нож, за да разкърти леда. Внимавайте, милейди, извика на сандалът, която се готвеше да слезе с повитата и дъщеря, гушната в едната и ръка. Виждам, дете, отвърна тя, показвайки отново високомерието, което я беше завладяло отскоро. Вренек засече, нетърпелив да приключи и да се обърне, нетърпелив най-сетне да хвърли поглед на великия град, мъдрия Карканас. Но този блясък трябваше да почака. Последната кора, бял лед, се отчупи и се хлъзна на земята. Готово, Милейди, каза той, прибра ножа в канята на колана си и предложи ръката си. Тя я пое деликатно. А след това отпусна тежеста си на нея, принуждавайки го почти да залитне, докато намери по-здрава опора. Застана до него и погледна към града. Ах, мога да видя кулата ми. Цитаделата зове. Чудя се дали Орфантало е на някой прозорец. Може ли да види майка си най-сетне? Сигурна съм, че може. Усещам погледа му, по чудата му какво нося. Моя подарък за него. Корлът вече изглеждаше на три години макар да не издаваше никакви звуци, да не търсеше нищо, което можеше да са думи на онзи загадачен език на бебетата. Но очите й никога не спираха да шарят и дори сега надничеше от сгънатото одеяло като същество, хранещо се с всичко, което види. Хирург Прок стоеше до тях и гледаше и майката, и дъщерята. Беше започнало отново да пие и ставаше все по-пиян, колкото повече се приближаваха към Карканас. Сега също държеше глина на кана и леко се улюляваше. Милейди, детето вече трябва да ходи. Сандалът се намръщи, изгледа го и като чили и отне малко време, докато го познае. Тя вече ходи, отвърна му. В светове, невиждани от теб. Светове, които не можеш дори да си представиш. Духът ти проучва нощта, мястото на всички краища, мястото на мигове от прераждането. Ходи в света, който съществува преди да е вдишен първият дъх, и този, който иде, когато излезе сетният дъх. Те са един и същ свят. Знаеш ли това? Един единствен свят. Вренек най-сетне погледна към града. Видя ниската стена и тълпите по нея. Видя широката улица, която ги очакваше, високата двойна порта с врати от черно дърво, които бяха широко отворени. Видя повече хора, отколкото би помислил, че може да съществуват и всички бяха с лица към него. Те виждат лорд Аномандър. Чудят се на колебанието му. Но сега идва белокожият брат с очите от кръв. Това трябва да е той. Изглежда. Ужасяващо, взе копието си и малкия си вързоп, звещи от един от страничните съндъци на каретата и тръгна напред. Искаше да е достатъчно близо, за да чуе как братята ще се поздравят. Искаше да научи кога ще започне битката, за да може да се подготви за нея. Видя приближаващия се капитан Айвис. Сър, кога влизаме в града? Трябва да отида в цитаделата и да говоря с Орфантал. Важно е. Разсеян, Айвис го подмина, но после подхвърли през рамо. Утре, може би. Вренек зяпна след него и чак сега видя, че домашните мечове вдигат лагер. Не, не мога да чакам толкова дълго. Трябва да говоря с Орфантал преди майка му. Трябва да обясня някои неща. Продължи напред и стигна до лорд Аномандър, тъкмо когато Силхас Руин и още един мъж с него спряха конете си. Отстрани грип, Галас се обърна към Пелк и Вранек го чу как казва. Лейди Хиштула е в града. Намерия, Пелк. Ей сега, отвърна Пелк без да откъсва очи от мъжа до Силхас Руин, и Вренек видя, че той също не откъсва очи от нея. Щом Пелк тръгна напред. Мъжът слезе от коня и миг по-късно се бяха прегърнали. Всичко това стана преди някой от двамата братя да е проговорил и сега двамата лордове гледаха с мълчани и може би стъписани, докато Пелк и мъжът се прегръщаха. Вренек видя как мъжът затвори очи, как устните му се раздвижиха, докато и шепнеше, а тя го притискаше още по-силно до себе си. Силхас Руин наруши мълчанието. Братко, намери ли Андарист? Зарязах това, Силхас, отвърна Аномандър. Мечът на бедрото ми пази името си, изкован в зноя на моя гняв. И все пак, ако си бях представил сдържащата ръка на майка, можеше да нарека възмездие камата си. От всички хиляди сцени в гмеща от възможности, която ни очаква, не бих се посванил да ударя от тъмното и сянката. Един удар между плешките вече не изглежда толкова глупаво. Думите на Аномандър накараха всички, които бяха достатъчно близо, за да чуят да се обърнат. Штом Пелк и Келарас се разделиха, Пелк се отдръпна, а после кимна на грип Галас и тръгна към градските порти. Вренек се загледа след нея с болка в гърдите. Джиния ме отпрати заради всичките пречупани неща в нея. Но един ден ще се върна при нея и любовта ми ще оправи всичко пречупено и в двама ни. Дори конюшните, които се подпалиха, а точно в този ден започнаха всички ужасни неща. Милейди каза, че аз съм виновен. Може би беше права. Може би вината е моя в края на краищата. Не мога да си спомня. Възможно ли е аз да съм убил всички онези коне? Трябва да оправя тази рана, защото все още боли. Дали аз бях този, който го направи, и дали не беше съндълът, която срещна своя мащам, и фенерат, който бяха запалили, за да могат да се виждат, докато се напиваха с виното, което той бе донесъл. Дали не беше това в края на крайщата, но аз шпионирах ги и гледах какво правеха, когато събраха бедрата си и се движеха все едно, че танцуваха на сламата, а конете се въртяха и прахтяха, и светлината на Фенера беше стабилна, но стръковете слама бяха избутани към Фенера от стъпалата им към горещия блясък. Трябваше това да видя, вместо да гледам тях. Там започнаха всички бели. Започна с свиленето на умиращите коне и с тях двамата, които бягаха от пламъците, и после беше Лейди Нерис стоягата, и тя ми крещеше, защото стоях и гледах огъня и слушах конете и ударите бяха толкова силни, но после ме удариха по главата и нещата изтръпнаха и точно за това не помня нищо повече за онази нощ. Освен онова, което може би съм си измислил. Не е и онзи еднорък мъж. Но ти се погрижи за мен след това, Джиния. И аз не забравих. Не мога да забравя. И точно за това ще поправя всичко. Скоро. Трябва просто първо да убия някои хора, Кама от сенките. Описваш измяна, братко. Подреди пред мен всички препятствия, възмездието си намира път. Грип галас и сумтя и рече. Просто попитайте хонорал за измяната. Вижте как той я е претегля в ума си, лорд Силхас. Ако потрябва, аз ще бъда и ръката, и ножът. Аномандър се извърна към стария си приятел. Не! Забранявам го, Грип Галас твърде често си удрял вместо мен. Твоето време, като моя безшумна справедливост, свърши. Не го ли говорихме? Върни се при жена си. Нямам вече нужда от теб. Суровите думи сякаш разбиха грип, галас и целият огън на гнева му погасна в старческите му очи. С поклон той се обърна и тръгна, неуверено според Вранек, към Карканас, подир Пелк. Чакаме вест за разположението на легиона Хуст каза Силхас на Аномандър. Първият син заговори на Келарас. Капитане, нашите домашни мечове са брани ли са? Да, милорд. И благородниците наистина се отзоваха на призива. Всички велики домове са тук. Силхас Руин понечи да заговори, но брат му го изпревари. Силхас, благодаря ти за всичко, което си направил. Знам, че не изпитваше желание, но все пак ми угоди в усилията ми да се помирим с андарист. Поколеба се, после продължи. Може би фамилната кръв, толкова бързо станала горчива на езика, ме подведе. В името на една фамилия пренебрегнах другата. Ние тримата братя значим по-малко от Тайст Анди. Не е ли това бремето на командването? Гласът на Силхас Руин беше равен. Станаха разни неща, Аномандър. Но за тях след малко. Какво възнамеряваш? Трябва да се опълча на майка ни, в името на нейните синове и дъщери. Силхас, аз ще извадя меча си. Аз ще поема командването. Силхас помълча, а после кимна. Благодаря ти за това, братко. Дай ми командването на нашите домашни мечове и ще съм повече от доволен. За по-тежките отговорности, които ни чакат, оставям ги на теб. Аномандър въздъхна и кимна а станалите неща. Силхас му даде знак да прояви търпение и се обърна към Келарас. Капитане, върнете се при нашата част. Ще им направя преглед след малко. Келарас погледна Аномандър, който остана безизразен, а след това отдаде чест на лорд Силхас Руин, обърна коня си и потегли. За Вренек светът сякаш придоби блясък, като от златиста светлина, тръпнеща над вода. Можеше да подуши старите богове на леса. Прииждаха и се тълпяха около него. Но нищо не казваха. Все едно всички до един бяха затъили дъх. Цилхас Руин продължи. Имаме чародейство на разположение. Жрецът Седорпул ще застане срещу Хумарал. С това бихме могли всъщност да обесилим заплахата от магия. Следователно, връщаме се към привилегията на плата и волята зад нея. Към меча. Братко, към грохота, който отдавя всички думи. Вренек се взря в Силхас Руин, зачуден какво бе искал да каже лордът вместо това, което бе казал. Странно му беше, след като мигът отмина незабелязан, че Аномандър не беше видял каквото бе видял той. А от онези фигури по земния вал, вече хиляди на брой. Видя колко много от тях изглеждат странно, почти призрачно. Нямаше представа, че толкова много хора живеят в Карканас. Но докато наблюдаваше, видя как се появиха още и изникваха от пръста на вала. Боговете на леса се върнаха, но не говорят в главата ми. Само ми показват онова, което никой друг тук не може да види. Тайстите са тук, от всеки век, от самото начало. Дошли са, за да бъдат свидетели. Защо? Много добре, каза Аномандър. Ще тръгваме ли към цитаделата? Погледът на Вренек се отклони от призрачното множество, толкова гъсто между живите, че мнозина от тях стояха наполовина в смъртните тела. Проблеснал цвят беше привлякало окото му. Знаме, издигащо се над най-високата кула на цитаделата. Той посочи натам и каза: Милорди, какво е това? Двамата мъже вдигнаха глави. Това, млади вренек, каза Номандър. Обявява приближаването на легиона Хуст. Трябва да пратим вестоносец до тях, каза Силхас Руин с леко възбуден от радост глас. Могат да тръгнат право към южните низини под долината Тарас, мястото на битката. Да, ще го направим. Братко, били яздил с мен до мястото на битката. Има подробности, които трябва да обсъдим относно разположението ни. Орусандър е само на половин ден път оттам и ако търсим бързина, бихме могли да поздравим при вечерта с грохота на желязо. Аномандър изглеждаше разсеян. Погледът му се измести към цитаделата. Мислех да се срещна с майката ма и нейния консорт. Макар и само за да обясня, защо не се подчинявам на волята и по този въпрос. Лорд Драконът ще разбере, може би, преди нея. Бих потърсил неговия съюз. Дракона се достатъчно разумен, за да стои на страна от битката, каза Силхас. Това привлече вниманието на Аномандър. Говорил ли си с него? Имаше трагедии, които трябва да споделя с него, за които съм отговорен. Братко, каза сдържано Силхас, дракона се готви да бяга. Болка и объркване помрачиха лицето на лорд Аномандър. И, прошепна глух глас в главата на Вренек, разочарование. Айвис и неговата част са на твое разположение, каза Силхас. Може би, братко, Айвис трябва да дойде с нас до Тарас. Аномандър кимна. Това би го зарадвало. Позволи ми да доставя поканата, каза Силхас. Срита коня си и подмина Аномандър, а след това и Вренек, който вече се движеше малко пред сина на Тамата. Милорд, трябва да отида до Цитаделата. Нима? Да говоря с някого. Аномандър каза. Действай в мое име, а на портата на двореца предай веста, че тръгвам с моя брат за Тарнс и в зависимост от търпението на Урусандър мога да се върна или да не се върна в цитаделата преди битката. Изгледа Вренек за миг, а после свали тънка сребърна торква от лявата си ръка. Това носи моя знак, но и то би могло да се окаже съмнителна подкрепа. Градът е претъпкан с хора и настроенията са неясни. Кри подаръка ми, Вренек, докато вървиш по улиците. Вренек посегна да вземе торквата. Не би ли предпочел да изчакаш заложницата, сандалът и другите? Попита Аномандър. Не, сър. Искам да ида веднага. Завиждам ти за остротата на зрението. Толкова ясно око, толкова остър поглед. Вренек погледна към призраците, струпани по насипа, а после отново назад, където Айвис бе устроил лагера и там видя много други призраци, много колкото дърветата в гората, дори може би повече. Милорд, отвърна той. Не винаги виждам това, което желая. Понякога изобщо не разбирам това, което виждам. Оставил си детството зад гърба си, значи. Ако неволно заскърбиш за него в бъдещите години, спомни си този ден. Да, все едно дали искам или не. Благодаря ви, милорд, че спасихте живота ми. Когато приключа в цитаделата, също ще дойда в Тарнс, с копието ми, и ще се бие до вас. Клетвата му би трябвало да зарадва лорда, и все пак лицето на Аномандър се сгърчи в обещание за скръп вместо за слава. Вренек изправи рамене. Вие имате своето възмездие, ми лорд, а аз имам своето. В такъв случай, каза мъжът, как е възможно да ти откажа? Е, до тогава, Вренек Врене кимна, поклони се, а после сложи копието си на рамото си и тръгна по каменния път, водещ към Карканас. Призраците го гледаха, но като всички събрани духове и богове, също останаха безмълвни. Може би точно това е смъртта. Мястото, където се озоваваш, когато не е останало нищо за казване, зависта има много зъби, каза празек, докато яздеше с датенар в началото на обоза за мъже като теб и мен, за които любовта може да поднесе обещанието за пухкави буски, меки устни и сладкото гнездо на наслада. Или през отсрещната врата, четинеста брадичка и мъжка нежност. Каквато и да е. Помълча замислено, след което продължи. Чудно ли е изобщо, че другите гледат и усещат глождането и жиленето на гняв? Завист, казвам, да тенар, мисля си, Приятелю Празък, за многото хитроумни опровержения на любовта от определено по-слаби поети и бардове от нашия век и от предишни векове. Дали да бръкна в тази жалка канавка? А, знаеш ли го това? Любовта е псе, търкалящо се върху мъртва риба, страпала от южния народ. Сети се за това, въргалям се в моята любов. И ти, сърцето на свиня. Васк, мъртъв вече от сто години и все пак затънал в посредственост, никакъв удар по славата му, никакво петно по името му, никакво възражение по всичко, което е кекаво. Освен твоето дрънкане, празек. Отстъпвам партера, прекрачвам леко тебешира, очертаващ мястото ми и обявявам край на докосването на линията. Помисли над това тогава. С толкова разбито сърце беше този поет, че похаби 4 години и стоши шета мастило да защити самоубийството си само за да си щупи врата, понеже стъпи върху сапуна. В луга свършек, смъртва в пяна, бързо хлъзна се и прас. Дни за глума не останаха. Отхвърлена е таз любов, езикът търси, да докосне само оставената слусна охлюва. И как изтръпва всичко от изящната отрова, сърцето ми играе като плъх по нажежен тиган, но тя стои с усмивка смътна на сладките си устни и огъня подклажда и подклажда и огъня подклажда. Деликатност има в тази болка, пласна ме към възхищение. Талантът му беше съвсем случайен. И все пак, не. Залитане, измъчено до гениалност, не прилича на рядък талант. От естеството на страданието, подхранено със страст, да направиш нещо прекомерно лепкаво, и все пак съблазънта на медъв напъпващата на пъпващата остана цветето, която те завлича навътре и, както би могъл да каже той, навътре. И навътре, добави да те кимна. Затрудних ли те? Не. Един момент. На плодородна почва съм и трябва само да наостря плуга. Лифтера ли беше? От острова? Не. Нейното рогателство бе твърде горчиво за да е нещо повече от мачкане на цветчета в отчаяно стисната ръка. Терот. Онова улично псе, обиждаш самото понятие неволно самоубийство. Още един опит и ще трябва да обявя победата си. Все пак ех ти толкова познато. Като празно пространство, в което няма нищо, пред тях южната стена на града, разрушена тук-там, смъкнала се другаде, се приближи с градите зад нея, тъмни като опушен камък. Портите бяха отворени и без охрана. Не се виждаше дори един страж. Четири години въргалене. До сапуна на плочките. Такава иронична смърт е нормално да го направи прочут. Последната му творба допринесе за това. Цитирай ми още някой стих. Твърде тъмна е тази зора. Твърде светъл е залезът. Твърде мрачен денят. Твърде ярки звездите. Нещастен глупак, който не вижда нищо хубаво в нищо. Беше самоубийствен тип, както казах. Четири години от кариерата му, през които развихри всичко, което бе в него, с разбито сърце, сляп за блудкавата си същност и всичките й фалшиви изповеди. С разбито сърце ли казах? С празно сърце, твърде обсебен от парадността на отхвърлянето, за да се съсредоточи върху самия обект. Тя каза не и преди да хът и да изпусне думата, той се отнесе, епични видения изпълниха главата му, мъката се просна пред него като възжелана любовница. Чуй добре доброволния мъченик и виж си стързано око как се мята в агония. Това е игра, изиграна до кървавия и край, с публика най-вече въобразена. В очакване на бронз, предполагам, или картина, по-широка, отколкото висока, просторна гледка край и край, с бронза също. Какво? Варанахса. Подиграният герой на Галан, но той беше измислица. Фикция. Публичният шамар на Галан по ласкателите му. Не казвам, че не съм съгласен. Празък и сумтя. Разбитото сърце на един поет се слепва за две седмици. От здраво нищо ценно не кърви. Така ще твърдят някой. Но точно тези са апетитите, които трябва да заобикаляме отдалече, макар и да не са възпети толкова цинично. Вместо това събуждаме любопитство към самонаправената жертва и неговото самонаранено его. Що за потик подбужда посиченето? Що за глад подканя за хапката на собствената ти плът? Това е смърт, обърната навътре, паста и раната слети в едно, като любовници. Варанакса, въздъх на празек. Заради този епичен фарс, Галан беше охулен. Все му едно. За още яд на враговете му. Да. И тук виси урок. Стига да смеем да го откъснем. Празек примижа напред. Към първите ездачи в колоната, командир Торас Редон и до нея капитан Фарор Хент. Самоубийствено безразличие. Датенар свира мене и каза. Аз внимавам. Галар Барас беше подкарал назад по край колоната несъмнено доведен до умопомрачение от крачещите в пълно мълчание 3000 войници. Нямаше изоставащи почти никакви разговори, оръжието и бронята бяха онемели. Звукът, който издаваше легионът Хуст, бе като глух, непрекъснат барабанен тътен, приближаващ се към Карканас. Затоплянето, нашепвано от южния вятър през последните няколко дни, вече замираше и снегът хрущеше под бутуши и копита. Щипането на въздуха се усилваше. Онзи побъркан ритуал израмжа отчаяно да тенар. Събудих се върху тъна клет. Но на къде да запълзя? Никакъв бряг не зове с високи туфи жълта трева и стръкове тръстика. Да помръдна на косъм значи да чуя как ледът се пропуква под мен. Очите ми се напрягат да разчитат това гладко, пометено от вятъра огледало, облаци ли са, обещаващи пишно разцъфване. Сиво небе, предупреждаващо за коварни кръпки земя. Погръпли ли лежа или по очи? И все пак нещо се гърчи в корема ми, приятелю, в очакване на кръв. Празък се отърси от унеса си. Какво се е променило? Нищо. Всичко. Ритуалът Дангоса, мистерия върху душите ни. Благослов или проклятие? Оставаме слепи за схемата. И все пак, както казваш, има очакване. Датенар посочи празните стени напред. Виждаш ли фанфарите, които ни чакат? Горчиво безразличие ни наказва празек. Все едно, приятелю. Не говорех ли за любов? Да, за страдащото сърце. Макар, че не мога да си обясня причината ти за тази внезапна криза. Престъпници, каза празек. Никое наказание не взима предвид нежната ласка, кроткото стискане на дланите, колебанията, които се задържат, признанията, които освобождават. Замълча. Мъртвородено близначе, сега хранилище на магия, и тя, която е готова да я загребе, оставена сломена и изпълнена със самоомраза. Тъй, че варед би искал да я вземе в прегръдката си. Но и той не си позволява нищо ценно, нищо правилно. Не мога ли да се зачудя, приятелю, на онези, които твърдят, че любовта е привилегия? Всеки бог от миналото твърди, че тя е благослов. Награда. С нейната пълнота се измерват смъртните ни дела. Раздавана като милостиня, като небесни монети, като сред фурулканите. Всъщност помисли над това. Как може тази валута да се самоопредели така? Стойността се вдига при оскъдност на любов, спада при излишък. Боговете го играят съдници, но настояват, че любовта е най-чистото злато в пари. Кой тогава измерва тяхната стойност? Оспорвам правото на това, Датенар. И би могъл, но с каква цел? За да премахна случайността в даването на любов. Трябва ли да тласна Ранси в преградките на варет? Трябва ли да настоя на правото им да обичат? Разсейваш се, отвърна Датенар. Вещиците на бягащите псета ни направиха нещо на всички нас, освен на командирани, т.е. и сега тя води легион, който не се самопознава, но проявява несклонност към самоанализа. Докато тя на свой ред. А, все едно, празек поглед на приятеля си. Аз се разсеявам, а ти се отчаиваш. Дано раз редон да реши. За какво? За живота и любовта. Защото със сигурност първото е израз на второто, което дава основание на първото. Лесно ти е да го кажеш. Да, Гадателите на кости прочистиха ли душите ни. Горе и напред командират и Фарорхент стигнаха до портата и продължиха, без да спрат, навътре в града. Не, отвърна Датенар. Те само преподредиха безбройните и притежания. С каква цел? Датенар свира мене. Празък изръмжа тихо. И тъй, очакването ни гони всички. Датенар помръдна в седлото и се обърна назад. Войниците носеха броните си. Ръцете им бяха отпуснати на ефесите на мечовете. Пътните им турби бяха преметнати на едното рамо, щитовете бяха на гърбовете им. Носеха шлемовете си и всички лица бяха в сянка. Когато Фарорхент се върна от портала и даде сигнал да спрат. Непрестанният тътен на легиона Хуст прекъсна тежкото си боботене за първи път през този ден. Тишината, която настъпи, накара да тенар да потръпне. Фарор Хент спря пред тях и каза, трябва да завием надясно и да заобиколим града. Продължаваме към долината Тарнс. Легионът на Орусъндър се приближава. Още днес, попита Празек, войниците да смъкнат турбите и оставяме обоза тук, каза тя. Лицето й беше безизразно. Двамата мъже обърнаха конете си. Видяха препускащия в галоп към тях Галар Барас. Празък махна на един сигналист да излезе напред. Зависта има много зъби, промърмори той, щом сигналистът се приближи. Достатъчно, за да измъти гражданска война. Датенар кимна. Желязото на оръжията и броните започна да стене. Варет отиде до канавката край пътя, наведе се и избълва закуската си. Никой не извика подигравателно или насмешливо. Никой изобщо не му обърна внимание. Той си избърса устата, изплю последната капка жлъчка, изправи се и се обърна. Не му обръщаха внимание. Лицата под шлемовете бяха извърнати към новия флаг, вдиган от сигналиста. При получаването на сигнала отделенните сержанти завикаха заповеди да се подготвят за обръщане и след това да оставят походните турби. Щитове се вдигнаха по-високо на рамото, мечове се наместиха за по-удобно измъкване брънки на ризници засъскаха като вълни по пясък, а след това желязото хуст подхвана своята песен. Тъжна, траурна може би, или нещо затворено от невидими сили, неизречени воли, злокобната песен прониза варет като мраз. Разтреперан, той загледа как ребъл обърна честа и как редици тръгват. Потърси с очи ранси, но не можа да я види. Тя го отбягваше и той много добре знаеше защо внимание от страна на един страхливец не можеше да е добре дошло, особено за толкова наранена душа като нейната. Решимостта и е да живее бе достатъчно слаба и без съмнителното му присъствие. Той, в края на краищата, беше видимо оскърбление, защото тя не можеше да избяга от демоните си. Но и аз не мога да избягам от своите. Само да можеше да разбере това. Варет, примига, обърна си и видя ли стар. Вгледа се в мършевото му лице. Какво не е наред, листар? Какво не е наред? Безната да ме вземе, варет, нищо. Нищо не е наред. Погледни ги. Ритуалът, който ти ни донесе, листар, каза, варет. И дори ти не знаеш какво ни беше направено. Махна с ръка. Никой от нас не знае. И все пак, варет въздъхна и кимна. И все пак, Никаква радост нямаше в песента на желязото хуст. Варет поклати глава. Чуй го това. Как си го обясняваш? Листар изломоти нещо, което Варет не можа да чуе. Какво? Желязото, Варет, е изпълнено с ужас. Мечовете не скърбят за онези, които ще посекат, а за онези, които ги държат. Замълча, после го погледна. Тя отхвърли желанието ти, Както и на Галар Барас. Ето те тук заповядано ти е да ни водиш в битката. Изглежда, е безразлична към съдбата ти, а следователно и на всички нас под командата ти. Варет не можеше да възрази на нищо от това. Не гледайте към мен, листар. Няма. Ще следваме ребъл. Просто бъди сигурен в едно, варет. Не изричай никакви команди. Не издавай заповеди. Ако драснеш, няма да те последваме. Варед помисли за случилото се преди няколко мига, когато ужасът бе опразнил стомаха му. Все едно, че ме няма. Ако изобщо погледнат към мен, виждат право през мен. Няма да те обременяваме с надеждата си, ако това имаш предвид. Думите трябваше да го ожилят. Вместо това се почувства облегчен. Колоната се престрояваше и видяха как Тора Средон и свитата й препуснаха от градската порта, за да заемат отново мястото си на чело на легиона. Галар Барас дойде при тях. Лицето му бе зачервено от студа. Варет. Сър. Ротата ти е под мое командване, заедно с седма, девета и трета. Трябва да оформим десния фланг. Варет Кимна. Ребъл ще ги поведе надолу в долината. Днес ли се бием, ако Росандър поиска така. Здрачът го гони, каза листар. Гони всички ни, листар, отвърна гала. Командир Торас Редон се улюля в седлото и се изправи с усилие. Лицето й беше отпуснато, очите подути и червени. След миг, щом Фарор Хент спря до нея, тя се усмихна. Ако бях знаела, че днес ще е денят, щяхте да направите какво? Усмивката на Торас Редон се разшири по-кротко, скъпа. И придружи въпроса си с сър, ако обичаш. Ами, щях да спестя виното, разбира се. Започва да се вкисва в корема ми, колкото и обемист да съм го направила. Много място е останало, изглежда, за тревожни мисли. Фарорхент се надигна на стремената, извърна се и огледа колоната. Тревогата ви не е ли достатъчно притъпена? Сър, още не е отдавена. Още се мята в онзи тъмен нектар. Твърде трезва съвест си, фарор Хент. Няма нужда да се притеснявате повече от това, сър, тъй като думите ми се изчерпват. Скоро мълчанието ми ще ви даде последния си вик. Твърде лесно се предаваш, отвърна Тора Толкова ефтино ли ще дадеш живота си в предстоящата битка? Не си ли сгодена за военен герой? Защо не си на неговата страна? Може би той ни чака при долината Тарас. Или точно това съображение е причината за унинието ти. Фарор Хенд преглътна жестокия отговор и отвърна. Кагамандра Тюлас като нищо може да е там и да търси поредната си война. Срещу теб, обзалагам се, той няма защита, каза Торас Редон. И все едно бе доловила по някакъв начин намек от неизречения отговор на Фарор, продължи, предпочита по-малкото усилие значи. Добре го разбирам, знаеш ли. Калат Хустейн винаги беше твърде ярка светлина за замъглените ми очи. Твърде почтен в добродетелите си, твърде неизпитана беше способността му да прощава. Все едно колко нечувано беше престъплението ми. Отслабваше коленете ми и да стоя до него означаваше да треперя в сянката на неговото благочестие. Чудно ли изобщо, че потърсих любовник? Галар Барас заслужава по-добро. Тора не отговори веднага, а после изхъмка. Имах предвид вино, разбира се. Но виното е щедра курва, бързо отстъпва плата ми за удоволствията на някой друг. Фарор Хенд затвори очи и стисна зъби, за да овладее гнева си. А Тора Средон се изсмя. Тази война е такава пародия. Толкова жестока в жестокостта си, толкова явна в трагедията си. Погледни вместо това към живот във времена на мир, за да видиш по-деликатните и все пак не по-малко жестоки битки на душата. Ден след ден, нощ след нощ. Войникът купне е за простотата на войната, която прави страхливец всеки, който предаде мече си. Мирът, скъпа моя, е най-кървавата работа от всички. Претеглям нещата другояче. Сър. Нима? Не мисля. Вместо да намериш бъдещия си съпруг, ти тръгваш към легиона Хуст. Вместо да поискаш и имение и да му придадеш формата на сърцето си, кацваш като врана на рамото ми, бърза да съдиш. Но, о, колко бавна да хвърлиш навътре в себе си този натрепващ поглед. Махна с ръка. Но приемам сухота жлъчта ти. Ти си моят бодлив щит, фарорхент. Придърпвам те все по-близо, за да усетя жилото на бодлите ти, тук на грата си. Бодат кожата над сърцето ми и само чакам първия сблъсък на битката да ме прибере. Няма да влизате в гъмжилото, сър, каза фарор Хент. Аз няма да ви го позволя. Нима? И защо тази милост? Защото, отсече тя, това е самата противоположност на милостта. Торас Редон сякаш залитна назад в седлото си и се изправи с усилие. Лицето й изведнъж се напрегна. Усмивката си бе отишла а погледът ти вече бе вперен напред, към онова, което ги очакваше. Що минаха по вътрешния мост, Келарас слезе от коня близо до порталната къща на цитаделата, връчи юздите на един стюард и навлезе в укреплението. Суровата му фасада се извиси пред него, докато крачеше през двора. Няма вид на храм, а на крепост. И общо взето не е странно, че толкова често едното изисква другото от това, че вярата има нужда от отбрана, изведнъж го порази, самата идея разбърка мислите му и той сякаш залитна на ръба на прозрение. Закрачи бързо към широкото стълбище. Философите не може да са били слепи за всичко това. Стъписващите ми прозрения вървят по-добре от тъпкан коловоз, несъмнено. Никоя достойна за себе си вяра не се нуждае от защита. Всъщност не може да има такова нещо като външна заплаха за вярата, освен заплахата от геноцид. А дори там убиването на плът не опровергава вярата. Не, мрачната истина е следната. Единственият враг на вярата съществува в ума, който я нарича Свой дом. Единствените сили, които могат да унищожат една вяра, са тези, с които вярващият борави против самия себе си. Стигна до входа, видя, че вратата е оставена отворена, широко отворена всъщност, и влезе в цитаделата. Вярващ, който е разярен, който сочи обвинително с пръст невярващ, който след това вади меч с мисълта за кръв. Такъв вярващ изрича лъжа, защото съмненията са негови собствени и ако е наистина честен към своя Бог, би ги огласил. Колкото и трупове да прегази този вярващ, не може да се справи с заплахата, с силата на самосъмнението. Един истински вярващ всъщност няма нужда никога да вади оръжие, никога да влиза в спор да вие от гняв или да стиска и умруци, да скача, за да смачка някой безпомощен, невинен враг. Един истински вярващ няма нужда от тези неща. До кога светът ще живее в тази лъжа? Примига и се усети, че е застанал при входа на страничен коридор, водещ към залата, където чакаше лорд Драконас. Смътно си спомни думи, изречени близо до Терондай, разговор на вярно и въпрос, зададен на него. Намръщи се, обърна се и видя приближаващите се Седорпул и Ендест Силан. Тази война е ненужна, изпревари ги Келарас. При думите му двамата жреци спряха. Седорпул изсумтя и поклати глава. Скъпи капитане, всички знаем това. Бием се, защото сме загубили вяра. Да, отвърна Седорпул. Воюването, продължи Келарас безпощадно, е доказателство, че сме загубили вярата си. И сега ще загинат хора в отплата за личните ни провали. Това не е гражданска война. Това е религиозна война. Замълча безпомощно. Не знам какво е. Капитане, погрижете се за хората, които обичате. Ендест Силан вдигна ръцете си с подгизналите червени превръзки. Глупост е да виждаме дупка в центъра на нашия свят, празна тъмнина, израз на отсъствие. Но тя не е празна. Прошепна Келарас. Нали? Ендест Силан погледна за миг Седорпул, а после се обърна отново към Келарас и поклати глава. Да, не е. Тя я е запълнила до Набъбнала е с Дарай. По страните на Седорпул капеха сълзи. Келарас вдигна ръце към лицето си, щом образът на Пелк изпълни ума му. Нейният дар, Драконът беше доказателството за това, каза Ендест само да бяхме имали коража да го видим. Всичко това, той махна с окървавените си ръце, е пълно с любов. Но вижте какво ни вдига да застанем на пътя му. Вижте безбройните ни възражения на този простичек. Най-дълбок дар. Усмихна се горчиво. Това е война на глупци, капитане. Като всяка война преди и всяка бъдеща война. И все пак, като доказателство за недостатъците ни, като доказателство за слабостите ни и за всяко дребно разсейване, което приемаме с такава охота, тя, уви, е не повече от това, което заслужаваме. Чакам лорд Аномандър и Силхас Руин, каза Келарас. Твърде късно е за това, въздъхна Седорпол. Те препускат към долината Тарнс. Думите смириха бурята в ума на Келарас, а след тях се надигна ужас. Какво? Но лорд Аномандър щеше да. Ендест Силан го прекъсна. Лорд Аномандър разчита на преценката на брат си. Келарас все още не разбираше, въпреки ужаса, който изпитваше. Все още бе объркан от обрата на събитията лорд Дракона чака. Беше ден на разкритие, жестока какофония от прости думи, изречени откровено. Видя, как лицето на Седорпул се обезкърви. Видя, как трепна Ендест Силан. Всъщност почти залитна. Хайде, Обърна се келарас и закрачи по коридора. Никой от двамата не го последва. Войната на глупците. И най-голямата глупост от всички, вече ми е ясно, е мечтата за мир. Вяра, с всичките твои обещания и цялата твоя измяна. Трябва ли да те видя като врага на надеждата? Стигна до вратата и се поколеба. Отвъд нея имаше човек, лишен от любов, човек вече дълбоко язвим от измяната и отново тя щеше да му бъде поднесена с една банална декларация. Светът се беше преобърнал в ума на Келарас. Той виждаше гласове, порой от думи, които си бяха свършили работата и вече бавно се оттегляха, отстъпваха пред онова, което предстоеше. А когато това свършеше, гласовете щяха да са без думи, смалени до жалки плачове. Всичко да започне наново. Родено само за да умре. Виж какво сме направили от времето между двете. Зад него един жрец плачеше, а друг кървеше. Кела разпосегна към бравата. Вренек знаеше, че няма от какво да се бои. Бързаше, почти тичаше през тълпите по улицата. Около него плътно се трупаха призраци и сякаш заслепяваха живите за младежа, който се промушваше между тях. Отваряха му път по непонятен за него начин. Копието се люшкаше тежко на дясното му рамо беше вдигнал овития в кожа връг високо, за да не нарани някого. Сребърната торква, която му беше дал лорд Аномандър, беше пъхнал в пазвата си. Сред призраците имаше войни, отдавна мъртви, но още носещи смъртоносните си рани. Единственото, което можеше да направи, бе да отбягва погледите им, впити строго в него. Можеше и баща му да е сред тях. Нещо не беше наред. До толкова поне разбираше. Мъртвите на тайстите трябваше да са някъде другаде, в свят, скрит от смъртните. Нямаше причина да са тук. И все пак, чудеше се той, може би винаги са били тук и само заради това ново проклятие, което го безполетяло, можеше да вижда онова, което другите не можеха. Възможно беше такива тълпи винаги да са съществували, хиляди по хиляди, навсякъде където обитаваха тайсти, привличени като нощни пеперуди, гъмжащи и пърхащи около това, което се изгубили. Нямаха какво да кажат или навярно не можеха да бъдат чути, което не ги правеше нищо повече от очи, затворени в смътните спомени за тела. Мисълта, че смъртта е затвор, ужаси Вренек и той усети как умът му проследи други, още по-жестоки мисли. Търся възмездие. Искам да нараня хората, които нараниха джиния и мен. Искам да пратя душите им в този празен свят на призраци. Искам просто да стоят там, неми, виждащи, но никога не можещи да докоснат. Искам да страдат. Никога не се беше мислил за зъл, но вече не беше сигурен. Възмездието изглеждаше толкова чиста идея, отнемане от онези, които са сторили същото. Изравняване на нещата, смърт за смърт, болка за болка загуба за загуба. Дори лорд Аномандър вярваше във възмездието. Но сега, що за удовлетворение щеше да донесе то? Защо дори големи мъже и жени говореха за възмездие, сякаш той имаше силата да оправи нещата? Но не оправя много, нали? Да, убийците и насилниците са мъртви, тъй, че няма да го направят повече. Така е. Буташ ги от урвата на живота долу в бездната. Но те не отиват там не отиват никъде. Събират се с всички други призраци. Също толкова лесно биха могли да са умрели в съня си на хиляда години, обкръжени от любящите ги същества. Никаква разлика за тях. Но има ли разлика за мен? Това убийство, това правосъдие. Предполагам, щом вече са мъртви, справедливостта вече не значи нищо за тях. Тъй, че тя е за живите. Не е на никой чакащ Бог, защото боговете не чакат тези души. Още по-лошо, боговете в онова селение са мъртви, също като всички други. Справедливостта е за живите. Представи си как забива копието си в телата на войниците, които бяха наранили джиния. Представи си лицата, гърчещи се в агония и сипващите им се вътрешности, ботушите им, ритащи по земята. Видя ги в ума си как се взират в лицето му, в очите му, с объркване и с всички въпроси, които не можеха да зададат. Но щеше да им каже защо умират. Щеше да им го каже, защото беше важно, ако трябваше да се въздаде справедливост. За това умирате сега. Заради онова, което направихте, мина по външния мост, после по вътрешния. Никой не го спря. Мина под арката на отворения портал, в двора, където десетки домашни мечове яхваха конете, от животните се вдигаше пара и топлата миризма на пресни фашки бе натежала във въздуха. Дори тук беше пълно с призраци, дошли да гледат, да гледат и да чакат. Шмугна се през кипящия хаос, стигна до входа на цитаделата и стича нагоре по стъпалата и влезе. Призракът на огромен вълк лежеше пред стълбището в края на високия коридор. Очите му се впиха във Вренек. «Заведи ме при Орфантал», каза Вренек инстинктивно. Звярат се надигна и се заискачва по стъпалата. Вренек го последва. Ти си един от неговите, каза Вранек на вълка. Не знам как го знам, но го знам. Умрял си много отдавна, но той те е върнал, за да пазиш. Опасен си, но не за живите. И чак сега осъзна, че не е видял никакви призраци тук вътре. Гониш ги. Орфантал също ги вижда. Вижда ги и това не му харесва. Момчето не беше момчето, което Вренек помнеше. Цитаделата, с дебелите стени и широки коридори, с ритуалите й и култа й, бяха променили Орфантал. Мисля, каза той, този път на Орфантал, сякаш момчето можеше да чуе през ушите на призрачния вълк, че ще изплашиш майка си. Изражението на Венесторайт беше кисело и почти презрително. Е, старша по оръжията Пелк, свършили с гъването на чершафи и метенето на стай. Отдръпнете се, милорд, отвърна пелк. Трябва да говоря с лейди Хищула. Твърде заете е с тревогите си. Но ако имаш някаква новина, ще я чуя. Да, сигурна съм. Но не от мен. Когато тя отпусна ръката си в металната ръкавица на ефеса на меча си, усмивката му се разшири. Вълците ми ви обкръжават. Старша, но и без тях умението ти не ме плаши. Тя кривна глава. Доста глупаво твърдение, милорд. Всеки боравещ смеч, колкото и да е надарен, би трябвало да познава страха и да разбира от страх. Без него най вероятно ще умрете, поразен дори от по-неопитен враг. Не мога да се сетя кой ви е тренирал, сър, но явно не бях аз. Разговорът им беше привлякал няколко от вълците на Турейте. Мразовитият въздух на двора се беше вмирисал на мъжка пот и домашните мечове се трупаха около тях. Пелк въздъхна и каза: Отзовете котретата си, Милорд! Играта на грубияни ги унизява, стига такова нещо да е възможно. Ако, от друга страна, всеки един от тях е достатъчно храбър да се изправи сам срещу мен, е да заповяда. Сгънала съм достатъчно спални чершафи и съм измела достатъчно агли и настроението ми е убийствено. Тъй, че моля, задължете ме, сър, като не отстъпите, сър. Ако ще увисна на басилото за проливане на благородна кръв, ще се радвам вие да сте първият, който ще падне. Зад нея последва вълнение и след миг някой е извика от болка. Гриб Галас се озова до пелк, беше извадил късия си меч и върхът му бе окървавен. Извинение, милорд, каза той на Венесторайт. Трудно е да не порежеш някого в тази гмеш, но все пак си бях наумил да проверя острието предвид наближаваща битка и прочее. Е, сър, жена ми вътре ли е? Чудесно! Хвана пелк за ръка, тръгна напред и принуди Венес да отстъпи. Но моля, добави Грип, поддържайте поста си, тъй като не желая да ни безпокоят. Влязоха в сградата и Грип спря, за да прибере меча в ножницата. Пелк, каза тихо, щом вратата се затвори зад тях. Чичото на жена ми е неприятен мъж, но да го убиеш на стъпалата на имението щеше да е неразумно. Тя се озъби. Грип Галас, загубила съм всякаква вяра в благоразумието. Колкото до основанията ми, по-добре да не ги знаеш всичките. Потръпна, все едно искаше да се отърси от обзелата я жажда за кръв. Един ден наистина ще го убия, сър. Най-добре да го знаете още от сега и да не заставате на пътя ми. Грип я изгледа с присвити очи и каза. Главорезите му щяха да те посекат. Твърде късно, за да има разлика. Капитан Келарас не би се съгласил. Пелк се намръщи. Непрекъснато забравям. Забравяш любовта си. Не. Забравям, че някой друг, който и да е, се интересува от мен. Той я изгледа продължително и отново я хвана за ръката. Хайде да намерим господарката ти. Хищула беше в голямата стая до господарската спалня. Слуги и помагаха да навлече бронята си. Щом видя грип и Пелк, мрачните облаци на лицето й се разсеяха. Вече започвах да се чудя къде сте. Грип Галас заговори още преди Пелк да е започнала доклада си. Любима, забранено ни е да излезем на полето. Какво? Лорд Аномандър ни забранява тази битка. Изглежда, че Чичути все пак ще води домашните ти мечове. Ще му се опълча и така ще го нараниш. Той наранява нас. Грип Гала с кимна. Да, така е. Връщането ми го оскърби повече, отколкото очаквах. Аз съм едно отритнато нежелано псе. Замълча, а след това неочаквано се усмихна. Има определена свобода в това. Очите на Хиштула се задържаха още за миг върху съпруга й, а след това се изместиха към Пелк. Верността на моя съпруг лежи покосена още преди битката да е започнала. Какво имаш да ми кажеш? Едва не убих Чичови, Милейди. Само на месата на съпруга ви го предотврати. Нещо друго. Лорд Аномандър е поел командването на домашните мечове на Драконас. Според сигналните флагове над цитаделата, легионът Хуст в момента се придвижва към долината Тарнс. Време е за сбор. Лорд Аномандър поема командването. Не с руин. Пелк свира мене. И да не го е обявил вече, ще го направи, Милейди. Първият син на Тамата ще се опълчи на майката Ма. При тези думи Грип Гала си е слисано. Пелк продължи. Ако Лорд Аномандър отказва и на двама ви, той е защото иска да живеете. Не, той има нужда да останете живи. Ще има магия. Касапницата, която ни очаква, може да е абсолютна. А нашата чест, настоях и штула. Пелк се намръщи. В тази нова война на магия, милейди, чест не може да съществува. Честа умира с разстоянието, с самата отдалеченост на убийството. Битката се превръща в скучна работа но бързо свършена и само гарваните ще танцуват. Отпусна ръка на дръжката на оръжието си. Цялото ми умение, целият живот, който съм отдала, за да уча други на умение. Самата ми клетва да видя, как учениците ми оцеляват, вече са безсмислени. Щом смъртта може да удари без разлика, значи наистина сме паднали. Виждам бъдеще, в което духът умира, и ако този ден ще е последният ми, няма да съжалявам много за него. Обърна се към грип Галас. Очаквам Келарас да е с мен в прахта на смърта, така че не помисляй да ме окоряваш повече, грип Галас. Нито грип, нито Хиштула имаха какво да отвърнат на това. Пел кимна. Сега, с ваше разрешение, ще се върна при Чичови и ще го уведомя за заповетави. ви. Погрежи се да се бият, каза Хиштула, но тонът ти беше кух лишен от всякакво чувство. Ти си помощник, командират. Постарай се да разбере това. Да, милейди. А ако измени, ще го посека на мига. Едва ли, каза Хиштула и махна на слугите да се приближат този път, за да започнат да смъкват бронята й. Венес Турейт храни някакви заблуди относно решимостта ти, Пелк. Извърна глава към мъжа си. Какво казваш, скъпи, да тръгнем ли към западното ми укрепление. Грип се намръщи. Ще предадеш всякаква отговорност. Той твърде силно ни обича, нали? Ще напуснем, понесли раните на свободата си. Хиш свира мене. Дирята ни ще е достатъчно ясна, по кръвта, капеща от нас. Пелк, дръж рансепт близо до себе си. Разбира се, милейди, стига да е възможно. Казах, дръж го до себе си, Пелк. Магия има в този човек много по-стара от всичко, което би могъл да използва хуморал. Рансепт. Той е Шейк Пелк. Отрицател, ако трябва да използваме тази дума. Но нещо повече, живял е сред бягащите псета. Той е дете на друга майка. Дръж го до себе си, Пелк, защото бих искала да те видя отново. Пелк се поклони, а каза на съпруга си – ти направи каквото те помоли Келарас, върна разума на лорд Аномандър. Той вече не те командва. Да, скъпа, и никога вече няма да те командва. Той кимна. Пелки излезе. Чувстваше се странно воодушевена, почти доволна. Както и да свършеше този ден, любовта щеше да оцелее. Разбираше лорд Аномандър и обидата, която бе понесъл от връщането на грип. В този миг честа бе загубила битката и простото благоприличие щеше да надделее. Приближи се към външната врата, нетърпелива да зарадва и същевременно да подразни Венес Турайт. След това щяха да потеглят към долината Тарнс, повели домашните мечове на Хиштула и тя щеше да язди зад Венес, а до нея, старият прегърбен рансепт, с дъха му, хриплив като дъха на коня, който яздеше. Келарас щеше да живее или да умре. Не по-различно от самата Пелк. А ти, Айвис, стари глупако, намери новата си любов, ако можеш, когато всичко това свърши. Оставили сме зад гърба си всяко съжаление и миналото е изгубило всичките си ногти, всичките си зъби и повече не може да ни нарани. Дошло беше времето да се изправи срещу гаснещия ден. Изрита вратата и тя се отвори. 25. Макар идеята да го объркваше, Орфантал не можеше да я прогони от ума си. Децата би трябвало да могат да избират майките си. Разбира се, такова нещо бе невъзможно. И все пак не беше ли дори още по-лошо това, че майките не можеха да избират децата си. Достатъчно добре знаеше какво е да си неискан и нежелан. Още по-добре знаеше какво е да си истинско разочарование. Майката, която търсеше, стига да можеше да избира, Щеше да има силата да го погледне в очите и да види, и да не се страхува от това, което беше той. Щеше да има сдържаност у нея, някакъв егоизъм, може би, което само по себе си щеше да му остави достатъчно място, за да отрасне в собствения си свят, да направи собствения си избор, как да живее. Грип Галас щеше да се изсмее на тази идея. Детето, щеше да каже той, се нуждае от напътствие. Детето, щеше да настои той, не е готово да разбере света, не е готово да си направи място в него. И тези неща може би бяха верни, но все пак имаше нужда от равновесие. Бяха го обременили със страховете на баба му. От баща му имаше само отсъствие, огромно пространство от незнание, в което Орфантал можеше да издигне герой, стоящи под дръзки знамена, и това го устройваше напълно. Геройската смърт го привличаше като нищо друго, когато си представяше бъдещия си живот, когато най-сетне се измъкнеше от майка си и нейния сиващ се свят. Беше усетил пристигането на майка си. Силите му бяха нараснали и градът с предградията му вече тръпнеше, побран сякаш под собствената му кожа. Чувстваше черната река, с хрущящата ледена кора по бреговете, като линията на сърцето на собствената си длан, твърде бърза, за да замръзне, твърде буйна, за да бъде отклонена усещаше майка си и колебливите изтъпки. Тръпнаше от внезапното присъствие на първия син, на тамата, чийто дух бе като стоманен умрук и чужденеца до него, в миговете преди да се оттегли в леса, онзи мъж побираше в сърцето си всичката решимост на един наранен свят от естество, втвърдено срещу буря, предизвикана от него самия. Орфантал все още беше дете, но все пак в пространството, което му беше дадено, след пристигането си в цитаделата, беше попил в себе си съмнителната мъдрост на древните каменни стени, на сътворените в ритуал подове, на магията. Вихреща се по всеки коридор и мърмореща спомените на стари богове. Беше събуждал спящи духове и всеки от тях му беше давал нови думи, нови мисли, нови начини да вижда. Но при все това умът му оставаше какъвто си беше бил винаги. Той бързо попиваше всички нови неща и също толкова бързо се улавяше, че се лута объркан, знаеше, че все още е неспособен да разбере всички. Знаеше, че такива дарове, тези благодеяния на камък и стари богове са предназначени за някой по-голям, по-мъдър, някой, който разбира достатъчно, за да го е страх. Видя как Вренък, старият му приятел, който беше престанал да му бъде приятел, нахлувците девата. Стъписа се, що му откри, че Вренек може да види призрачния вълк, който бе оставил там, близо до Терундай. Все още не беше сигурен дали това го радва или безпокои. Вренек изглеждаше много по-голям, отколкото го помнеше, с белези по лицето и с уверен поглед, като воин или ловец. Носеше копия и никой от тези, които подминаваше в коридорите, не го спря. Орфантал не знаеше дали трябваше да се оплаши, докато Вренек навлизаше след призрака все по-надълбоко в цитаделата и идваше все по-близо до мястото, където той се криеше сега. Но всички тези подробности бяха отметени на страна с завръщането на Емрал Ланеар, майката, която той би избрал за себе си. Копнееше да се сгуши в скута и отново, не просто в дух, но и с тялото си, главата му да се отпусне на гърдите й. Навсякъде се говореше за война, за предстоящата битка. Навсякъде из цитаделата и в града миришеше на страх и несигурност. Хората бяха неспокойни и забързани, все едно, че усилията им можеха да преоформят бъдещето. И как работеха ръцете им. Гледаше как стържат котли, обръщат ги да изсъхнат и след това ги окачат на куки. Гледаше как сгъват дрехи, бършат подове, как редят изрядно дърва за огрев. Как точат брадви и мечове. Навсякъде, където погледнеше, умът му виждаше трескаво усилие за ред, обзело мъже и жени. Паниката беше врагът, ежедневните житейски нужди, ритуал на контрол, а след като контролът беше прекъснат, отвъд стените, отвъд самия град, тези усърдни ръце, всички до една, се връщаха към онова, което бе под ръка. Към него и към нищо друго. И това сме ние това сме тайстите. И, казват ми призраците, така пада една цивилизация, щеше да се свие в скута й, щом тя седнеше в креслото си, струйките дим щяха да закръжат около тях. В стая, добре пазена от неговите призрачни вълци. Само децата винаги имат едно място, където да се оттеглят. Истинската ми майка е кожа върху рани. Боли я навсякъде вътре и иска да донесе това на мен. Тя има ново дете, същество, пълно с магия, същество с ужасна сила. Виждаме лейнта в очите на бебето, древната сила на бащата. Ако майка я задържи до себе си, ще я отрови. Ще я превърне в чудовище. Вренек се приближаваше. Само след няколко мига щеше да стигне до тази стая. Орфантал примигна, изключи взора си множеството си странни сетива, които търсеха навсякъде като невидими течения. Погледна Рипс на пода и видя как кучето сънува и тръпне. По-лесно бе да го накара да заспи, отколкото да го види, че бяга. Ако имаше думите, щеше да каже на Емрал Ланеар толкова много неща. Ако имаше думите, щеше да каже «Майко Емрал Ланеар, усещам замъгление ти ум и цялата вина, за която отказваш да мислиш. Усещам скръпта ти по изгубената младост там, в огледалото» и бих искал да ти кажа обратното. Как красотата ти е нещо, което никой огледало не може да улови. Майката на тъмнината не може да бъде видяна, тъй, че ти стоиш вместо нея. Вярната и представителка. Дори ти не разбираш това. Също като богинята, ти си майката на всички нас. И това пространство, което те обкръжава, това огромно пространство, е твоят дар на свобода. Към твоите деца. Но изглежда сме го превърнали в място за убиване, но никакви такива думи не му идваха, освен фехото на нечи и друг глас. Имаше моменти, и той го чуваше в шепот, когато поетът си позволяваше волността да помете на страна объркването в служба на яснотата. За да направи нещата прости, някои волности трябваше да се търпят. За други търпението не стигаше. Вратата се отвори и Вренек пристъпи предпазливо в стаята. Орфантал. Орфантал се надигна от стола на Ланеар. Тя се върна, каза. Мислят, че идва тук. Какво? Коя? Върховната жрица. Здравей, Вренек. Дойдох да те предупредя. Да, майка ми. И новото и дете. Корлат. Казва се Корлат. Аха. Орфантал, какво е станало с теб? Избягах, отвърна той. Само, че сега ще ме повлекат обратно и дори върховната жрица не може да ми помогне. Искам да кажа, няма да го направи, защото не е работа, а и все едно, тя не разбира. Майка е тук. Идва насам. Тя иска корлът да те защитава. Орфантал се изсмя. Риб се събуди от смеха, вдигна глава и го изгледа, после погледна към Вренек. Замаха опашка, надигна се и се приближи до момчето. Намръщен, Вренек потупа кучето по главата. Този най-го харесвам, каза. Призраците малко ме плашат. За какво ти е това копие? За онези, които ни нападнаха, които запалиха имението, убиха Лейди Нерис и нараниха джиния. Те са в легиона на Урусандер. По-добре да побързаш, каза Орфантал. Новините, донесени от Вренек, не го изненадаха, нито му повлияха. Може би беше чул всичко това преди. Не помнеше. Мъдрият камък на цитаделата изпълваше главата му, но мъдростта беше объркана, луташе се изгубена по коридорите. Да, но първо трябваше да те предупредя. За майка ти. Орфантал изпъна ръка, за да прекъсне по-нататъчните обяснения на Вранек. Да, не се притеснявай, виждам я. Цялата. Благодаря ти. Вранек беше ли ми приятел някога? Момчето се ококори и кимна. Все още ли сме приятели? Аз съм отвърна Вранек. На теб искам да кажа. Мисля, че ти вече си герой, Вранек. Помниш ли как си играехме? Всички онези битки. Последните двама, които падаха, бяхме ти и аз. Помниш ли това? Не е същото обаче, каза Вранек. Става дума за това, че не си достатъчно силен или достатъчно бърз. Става дума за врагове с празни очи, когато те промушват с меча си. Става дума да лежиш там, ранен и целият в кръв, докато войници карат едно невинно момиче да кърви между краката и ти нищо не можеш да направиш, защото не си бил достатъчно добър да ги спреш. Героите винаги умират, прошепна Орфантал. Имам да убивам хора, каза Вранек и заотстъпва към вратата а аз трябва да бъда голям брат, също както ти беше за мен някога. Ще бъдеш ли добър за нея? Да, Вранек. По-добър, отколкото аз бях за теб. Орфантал се усмихна. Виж ни сега. Всички сме пораснали. Лорд Дракона седеше в тъмното, неподвижен в стола с високия гръб до незапалената камина. Въздухът беше студен, безжизнен, но в стаята беше някак душно. Келарас влезе и затвори вратата. Милорд, може би Драконас беше заспал, защото се сепна и леко се изправи. Капитане, трябваше да дойда, Милорд, за да ви кажа за предстоящата аудиенция с лорд Аномандър. Да, ще говоря с него. Много неща имаме да обсъдим. Вместо това, продължи Келарас, трябва да ви уведомя, че Аномандър е тръгнал с силхас руин към долината Тарас. Легионът на Русандер се приближава. Ще има битка преди залез слънце. Драконас дълго помълча, а след това се надигна от стола. Къде са моите домашни мечове? Тръгват за битката, ми лорд. Не се бяхме разбрали така. Келърас не отвърна. Кой е поел командването им, капитане? Лорд Аномандър е решил да отхвърли забраната на майката Ма. Той командва силите на Тайст Анди. А благородниците. Те също се събират за битката, Милорд. Всички присъстват със своите домашни мечове. Също така легионът Хуст се връща при нас, не както беше някога, но все пак. Дракона сподмина капитана и отвори широко вратата. Тръгна по коридора и Келаръс го последва. Проклето паля отново, хукнало на някъде, където не му е мястото. Да можех да отворя някоя врата, от която и да е страна на този коридор, и просто да изляза от тази бъркотия. Да се озова в празна стая, място на тишина, достатъчно голямо, за да погълне ехото на бушуващия ми ум, но каза. Милорд, ще тръгнете ли след тях? Ще си взема своето. Отвърна драконас. В залата на нощта, милорд, вие отстъпихте на молбата на Силхас Руин. Той ме измами и ще разбера дали брат му е бил част от това. Сър, присъствието ви. Дракона спря и се обърна към Келарас. Аномандър разбира от чест. Поне разбираше някога. Той ще ви върне домашните мечове, милорд. Сигурен съм. И ще ни остави да се отеглим от този фарс. Келарас кимна. Така вярвам за господаря си, милорд. Дракона се озъби. Макар и само за да запази верността на благородниците. Сър, ще го накарате ли да избира? Дракона се обърна отново и след малко прекосяваха залата. Консортът остана безразличен към шарката на Терондай под бутушите му. Не бяха сами в просторното помещение. Върховната жрица и историкът стояха наблизо, все още с връхни облекла, спрени от внезапната поява на Драконас. Келарас видя на лицата на двамата неоправдана тревога и се зачуди на това, щом се поклониха на консорта. «Милорд», каза емрал Ланеар, Раздвижва ли се най-сетне майката ма? Ще ме посъветва ли какво трябва да се направи? Дракона си я подмина, без да отвърне. Келарас видя стъписването на изпитото лице на Ланяр, последвано бързо от възмущение. Усмивката на историка до нея не беше много весела и той отпусна ръка на рамото й. Върховна жрице, не е ли ясно? Той тръгва към долината. Тя се обърна рязко към него, но не каза нищо а след това Келарас също ги беше подминал и забърза да догони Драконас. Този фарс се излива. Излива подигравката си из цялата цитадела, танцува из коридорите. Скоро ще завие, излязоха и тръгнаха към конюшните, Келарас по петите на Драконас като мъжна къишка. Отрядите на домашните мечове потеглиха, всеки от имението на своя благородник. Повечето бяха пешаци и по заповед се придвижваха в бавен бяг, първо на изток, а след това, вече извън портите на външната стена, по пътя на северо-исток, където оформяха колона. В самото и чело и като авангард на колоната яздаха самите благородници. Ванут Дегала, Венесторайт, Егис, Манале, Баеск, Дреденан, Тревок и Рел. Непосредствено зад тях, също на коне, бяха старшите по оръжие, редом с десетки по-младши офицери, адютанти, сигналисти и вестоносци. Яхнал грамадния си кон, Рансепт се озова в компанията на капитан Хорулт Чиф и Секаро. Сега, както бяха с доспехи, нощта в кухнята в крепостта на Тула изглеждаше някак много отдавна и невъобразимо далече. Секаро, силтрито й, прибрано в кожен кълъв и пристегнато за седлото й, с ръцете и в ръкавици, отпуснати на Ефеса, с юздите хлабаво, увити около тях, се наведе свойски към Кастелана и рече, Лейди Хишни изпреварила значи. Друсането от бавния тръс на коня измъчваше болезнено изгърбения рансепт и дъхът му излизаше на резки пъшкания. Мина малко време, преди да може да отговори. Тя оставя това на чичо си. Се Карол сумтя изненадано и отвърна. Това изглежда. Малко вероятно. Трябва да се е случило нещо. Да, случи се нещо. Хорул Чиф който яздаше от другата страна на Рансепт, стисна ножницата на меча си и ставите на пръстите му изпъкнаха под ръкавицата. Кастелане знае следното. Милорд Дреддена не решен. Няма да се поколебае да предизвика страхливци на дуел. Рансепт кимна, макар че изобщо не беше убеден. Капитанът като чили превъзнасяше любимия си много над мненията на повечето за душевната му сила. Венесторайт, не беше човек, на когото можеше да се разчита, не и в този ден. Пелк, която яздаше до него, беше изразила ясно мнението си по този въпрос, само с един поглед, вместо с думи. Рансепт вече бе решен да изпълнява заповеди, както се очакваше от него, до момента, в който някоя заповед не застрашеше честа му, в който момент щеше да направи каквото трябва. Беше живял достатъчно дълго и смяташе, че тежестта на едно престъпление, дори убийство, е бреме, което няма да понесе доброволно. Малко неща можеха да му причинят, които всъщност да не се окажат избавлени. Костите го боляха непрестанно. Вдишването беше като да пие глътки болка, без отдих. Беше видял достатъчно от живота, за да знае, че няма да му липсва много. Съжаляваше единствено за скръпта, която смъртта му щеше да донесе на онези, които държаха на него. Венесту Райт беше човек, склонен да злоупотреби с честа на други, сякаш изпитваше нужда да ограби онова, което на самия него му липсваше. Но нямаше да получи последната оцеляла ценност на Рансепт и в мига, в който посегнеше към нея, Кастеланът щеше да даде своя отговор. А Пелк щеше да пази гърба му. Знаеше, дълбоко в изтързаното си тяло, че измяната предстои тежеста на брадвата с дългата дръжка носеше отеха. Бронята, стегнала раменете му, дрънчеше, докато се полюшваше в седлото. Сумракът с нищо не смаляваше остротата на погледа му, щом погледнаше над голите стърнища наоколо и щом се обърнаше назад, към редиците на домашните мечове, всеки дом понесъл гордото си знаме. Спяща богиню, чуй молитвата ми. Твоята пръст ще пие дълбоко този ден нищо няма да промени това. Но тази повърхност тук, тези плитки мисли и бързи заблуди, тук ще се намеря. Дай ми ясен път и ще ти оставя отсечената глава на Венес Турайт, насилника на деца, предателя на синовете и дъщерите на майката ма. Днес е ден на отчет. Спяща богиню, върви с мен и сънувай за смърт. Суколанкадо, прости ми. Един ден, каза се Карл, ще се науча да свиря на това проклето нещо. Брат ти и сумтя. Но не днес. Не, предполагам, отвърна тя. Казвали се ми обаче, че издавало скръбен звук. Не е днес, повтори срамжене хору от Чиф. Да, не днес. След обедът привършваше. Бяха закъснели с приготвянето на конете и Ендест Силан стоеше и гледаше, докато Седорпол се кара на конярите. Скоро двамата отново поеха по дирета, която току-що бяха пресекли, далече зад домашните мечове и легиона Хуст. Върнеха ли се след това в Карканас, всичко щеше да се е променило. Ръцете му бяха студени, но не изтръпнали. Имаше нещо, което превръщаше кръвта му в лед, и този лед пареше, докато се процеждаше от раните в дланите му. Помисли разсеяно, че може да е знак за гнева на майката ма. Преди малко бяха видели лорд Драконас и капитан Келарас да тръгват, копитата на конете им чаткаха по камъните на двора и след това по моста, разногласен звук, все едно някой безумец удреше по наковалня. Припряност и гняв, зле прикрити обиди. Горчива беше музиката на желязо и камък. Поклонникът отваря патека, но вече никой не го следва. Чудесата втръсват в негодованието към авторитета и онова, което някога беше дар, вече е обект на подозрение. И все пак, ето че отново смачкваме цвета в шепата си, вдигаме погледа си от сипещите се венчелищета и питаме света, къде, прочее, е тази красота, която обеща. Но и красотата можеше да е ужасно нещо. Сила, която да опари окото и да остави гледащия наранен. Дори съвършенството, ако за такова нещо изобщо можеше да се каже, че съществува, Можеше да дойде като оскърбление. Ендест Силан вдигна поглед към небето, огледа жестокото му противоречие на следобедна светлина и изнервящ сумрак и се зачуди дали в този ден дракони ще се реят във въздуха с очи, жадни за пира на касапницата долу. Има го това. Привлича ги магията. Неизвестни причини. Самото мое знание е загадка. Знам каквото знам, но не знам как го знам. Седорпул който го чакаше с двата вече оседлани коня, му извика. Ендест Силан Кимна отиде при него и скоро двамата подкараха по първия мост и оставиха зад себе си надвисналата в сумрака грамада на цитаделата. С подновена енергия Седорпул се усмихна широко. Днес, приятелю, ще видим силата на магията, силата да устои, да се опълчи, да откаже. Ще направим каквото можем, отвърна Ендест. Ще се наложим, каза Седорпул с зачервено лице. Усещам го в сърцето си. Трябва само да държим. Чародейството ще сложи край на армии и битки, заяви Седорпул. Може би край на самата война. Заедно ние двамата можем да поведем нашия свят към нова ера на мир. Запомни ми думите. Тропотът на копитата под тях беше хаос, разбъркваше мислите на Ендест Силан и той не можа да намери отговор на уверенията на Седорпо. Яздаха в бърз галоп, пътят пред тях беше странно празен и да имаше беженци от Карканас, бяха на южния път, макар че всъщност Ендест не вярваше, че обитателите на града бягат. Майко Тама, твоите деца няма къде да отидат, дори легионът на Орусандер да се окажеше победител Идеята войниците му да плечкосват Карканас бе твърде ужасна, за да се обмисля. Не, това ще бъде решено в долината Тарнс. Нищо друго не е нужно. Мъдрия град ще преживее това. Ще прогоним тези лиосани от нашия свят, каза Седорпул. Какво ще кажеш? Ендест кимна, но не можа да направи нищо повече от това. Ръцете му плачеха с болката на една богиня, и все пак сълзите от кръв пареха и го караха да мисли за гняв. Всички войници бяха заминали. Вренек бързаше през град, опразнен почти от всички, освен от призраци, а и те също бяха започнали своя поход на изток, в безмълвна колона от увредени и болни. Виждаше деца с подути лица, посинели от възглавниците, които бяха смирили сетния им дъх. Други, много по-млади от самия Вранек бяха с чупени крайници, с от бой. Представи си той, щом си спомни тоягата, спускаща се отгоре му, и всичко това го караше да тиче през град Карканас. Едва забелязваше величествените здания от двете страни на улицата. Насочи копието си напред, за да намери сила в здравата му дръжка от тъмно дърво, сякаш това оръжие можеше да отблъсне собствените си спомени. Твърде много призраци имаше които бяха пострадали някак. Чудеше се на това, докато се мъчеше да надвие студа, набъбващ някъде дълбоко в него. Чудеше се на всички тези прекършени хора, на всичките техни тайни истории и как никой от тях, като че ли не можеше да скрие раните си сега, след като бяха мъртви. И все пак никой не плачеше. Вместо това просто вървяха, с очи като сиви камъни, извадени от пресъхнало речно корито бяха твърде жалки, за да го оплашат, твърде безнадежни, за да го накарат да помисли, че може някак да им помогне. Светът беше голямо място, по-голямо, отколкото изобщо си беше представил. И беше стар също така, невъзможно стар. Мъртвите никога не си отиваха, знаеше вече той, а се трупаха около него, движеха се напред в безшумна маса и сипваха се през портата и на пътя. Не искаше да вижда нищо от това и се чудеше на проклятието, което го без полетяло. Сигурно съм направил нещо грешно. Всичките пъти, когато се провалях. Всичките пъти, когато се оказвах твърде слаб и заради моята слабост, страдаха хора. Оттам идва. Така трябва да е. Никога не бях достатъчно добър. тичеше през гъстата гмеж призраци, искаше да се отскубне от тях, да излезе на чист път. Някои го проследяваха с мътно сивите си очи. Един-двама посегнаха сякаш да го задържат, но той ги избегна, макар да знаеше, че усилията им са безполезни, махащите им ръце просто се хлъзгаха през него. Най-сетне ги надбяга и се озова сам на каменния път. Някъде напред видя друга самотна фигура, висока, с тежък халат и куцаща като човек с чупано стъпало. Много скоро Вренек догони мъжа и тръгна до него. Тясно лице с дълбоки бръчки, желязно сива брада, разчорлена и сякаш зацапана с ръжда. Като видя вренек, старецът се усмихна. Закъсняваш за битката, войнико. Като мен, като мен. Да забързаме ли? Нямам домашни мечове. Трябва да са тръгнали без мен? Не, чакай, не е така. Моите домашни мечове носят мечовете, които аз изковах. Моята броня също. Аз ги превърнах в легион. Оставих ги някъде. Ще си спомня къде, сигурен съм, рано или късно. Ах! Направи няколко бързи крачки, наведе се, взе един камък и го показа на вранек. Шлака каза намръщено. Има я навсякъде. Нашето наследство, жената на сина ми, познаваш ли я? Когато бяха само сгодени, случайно влязох в една стая и видях, ще държи нож и реже с него бедрата си. Отвътре. Там. Нараняваше се, разбираш ли. Не можах да си го обясня това. Ти можеш ли? Вренек искаше да забърза напред, да остави странния старец зад себе си. Но вместо това свира мене. Опитвала се да почувства нещо. Каквото и да е, но тя беше обичана. Всички я обичахме. Тя със сигурност разбираше това. Вренек погледна през рамо към множеството призраци зад тях. Не ви е вярвала. Обичали сте я, защото всъщност не сте я познавали. Онова, в което е вярвала, искам да кажа. Не сте я познавали, тъй че онази, която сте обичали, не е била тя. Било е нещо друго, някоя, която просто е приличала на нея. Но тя го е разбрала. Джиния, почакай ме. Не прави нищо, с което да се нараниш. И моля те, моля те, не позволявай да те видя сред тези призраци, старецът стисна парчето шлака толкова силно, че разкъса кожа и изкара кръв. Погледна го с грозна усмивка. Всяка яма, която изровихме в земята. Всеки хълм, който раздрахме. Всяко дърво, което изгорихме, отровената пустош, която оставихме зад себе си. Същото е, млади войнико, Съвсем същото е. Нараняваме себе си. И, както казваш, нараняваме себе и защото не сме онези, които мислим, че сме. Много по-долно сме от това. И сумтя. Често играях в убитите места с играчките си, моите боядисани герои от Олово и Калай. Пресегна се и измъкна тежка кожена турба, която беше носил скрита пот на металото си. Взех ги, виждаш ли? защото ще има битка. Ще бъде истинска битка, сър, и трябва да стигна там на време, тъй, че трябва да побързаме. Ти вземи едната страна, а аз ще взема другата. Едните ми са боядисани в зелена униформа, другите в синя. От двете страни на канавката тук, подреждаме ги, разбираш ли. Пресегна се, сграбчи ръката на Вренек и го дръпна в страни от пътя. Аз съм зелените, ти си сините, каза с блеснали очи и изсипа каквото имаше в турбата. Вренек погледна очуканите войничета, сто, дори повече. Погледа как старецът ловко отделя двата цвята, буташе боядисаните синьо към изтърканите му бутуши. Но ни трябват правила за това, продължи старецът, след като събра зелените войници, прекрачи пълната с сняг канавка и седна на другия ръб. Сила във фронт, слабост на фланговете събирания и изваждания. Изтощаване на необлегчено напрежение. Имам зарове за това, а шици всъщност. Не тайст, разбира се. Форулкан. Ще обясня събиранията и изважданията, щом войските ни влязат в бой. Хайде бързо, подреди твоите, там на хребета на долината. Сър, истинската битка. Ще се подчиниш на своя лорд. Вренек трепна от извиканата команда, а после остави копието и клекна край пътя. Да, милорд. Първият от призраците стигна до тях и продължи по пътя, без да им обърне внимание. Старецът облиза по синелите си устни и заговори бързо, почти без дъх. Аз имам своя легион хуст. Разбираш ли? Казах ти, че ще ги намеря. И ето ги. Махна към боядисаните си в зелено играчки. Превъзходни войници до един Можеш ли да чуеш мечовете им? Горчиви отрови карат желязото да вие. Имат бонуси за напрежение. Но ти, Уросандер, ти имаш бонуси за свирепост, за всичко, което войниците ти научиха в боевете си с джелеките. Виждаш ли как е балансирано? Добре сме разположени един срещу друг, нали? Моят легион може да държи позицията си. Твоят може да атакува като никой друг. Силите ни сплита трога, както трябва да бъде. Вренек подреждаше войниците си по ръба на крайпътната канавка. Помисли си за всички онези битки на Ушким, които беше играл с малкия Орфантал и се опита да си спомни какво беше казвал Орфантал за стратегии и тактики и други неща, които той всъщност не разбираше. Но също като Орфантал, този старец изгаряше от треска за война. Вренек се намръщи. Но Милорд ако силите ни сплетат рога, тогава загиват повече войници. Би трябвало да ви изхитря вие да ме атакувате, а после да отстъпя, когато сте в долината и да ударя по фланговете ви. Трябва да ви накарам да се обърнете, за да ги защитите и после отново да ви накарам да атакувате и отново и отново. По този начин мога да използвам силата си, докато превръщам вашата в слабост. Лордът го зяпна, а след това се разсмя. Да, разбира се, разбира се, но виждаш ли, не се предвижда никой да спечели. И двете страни си пускаме кръв и после и двете се оттегляме. Още по-добре, нахвърляме се върху командирите си и, ами, режем им главите. Захвърляме оръжията си, захвърляме бронята си, казваме на кучите синове да ходят да се шибат и се прибираме от дома. Ха, хайде, Време е за настъпление. На война. Знамената са вдигнати. Това е тайната шега, виждаш ли. Когато всички сме съгласни за безумството. Все пак е безумно. Вренек загледа смеещия се старец, видя как лицето му почервеня. Сълзящите очи се опулиха. Зачуди се на шегата, без да я разбира съвсем, а след това се зачуди дали тази шега може най-сетне да убие лорда, понеже по набръчканите страни на стареца потекоха сълзи, докато смехът му ставаше все по-безпомощен и накрая истеричен, дъхът му ставаше все по-мъчителен, той се закашля, задави се и се стисна за гърдите. Призраците минаваха покрай тях, очите им като сиви камъчета, вперени в нищото. Няколко от малките войничета се катурнаха. Лордът изпъшка, изправи се и избърса очите си. Сега изхриптя той. Започва с магия или така поне ми казаха. Мощни заклинания, но най-мощното е онова, което никой не вижда. То е магията на самата война, ритуалните думи, които се хвърлят напред-назад, всеки се придвижва на мястото си. И я ги изправи онези там, още не е време да падат. Но те всички са се съгласили. Няма никакъв избор. Трябва да се съгласиш на това първо, да го запредеш мрежа, която да оплете всички. Никакъв избор, никакъв избор. Трябва да се направи. Извади мече. Няма никакъв избор, съгласни сме за това. Трябва да се съгласим за това най-напред. Никакъв избор, олеле, никакъв избор. О, колко тъжно, колко жалко. Никакъв избор. Повтаряй го непрекъснато и то става истина, разбираш ли? Никакъв избор. Въздъхна и огледа бойците си. Раздели ги на три. Центърът ще настъпи пръв. Крилата ще се разгърнат и ще оформят рогата. Това е проста тактика, разбираш ли? Нищо хитроумно днес. Но чакай. Преди всичко това, маговете трябва да влязат в двобой. Вренек погледна към точещите се мъртви по пътя. Имаше много войници между тях. Какво правят маговете? Старецът се намръщи. Не знам. Чакай да помисля. Магия. Структура трябва да има в това, за да не служи на нечестиви цели. Не може просто да е сила, която никой не разбира. Не е метафора, значи, нищо общо с месото на поета. Хора я използват в края на краищата, нали? Милорд, не разбирам. Магия. Ако не това, значи онова. Ако онова, значи не това. Очертай причината и следствието. Напиши бележки и се преструвай, че такива неща налагат граници и правила, отменения и забрани. Всички тези въздържания, които кърмят мозъка с изобретателска наслада. Фу! Месото на поета е по-добър начин да се види това. Месо, което да се стисне, докато кръвта закапе. Месо, което да предизвика мисли за дране, нещо отсечено от някое невидимо тяло, труп на гигант, Лежащ невидим в гората или сред хълмовете, или сред буреносни облаци в небето. Плата в една ръка, капе гореща, уловът на касапина на света, където всичко приканва сатъра и ножа, където всичко трябва непременно да бъде безжизнено, за да понесе срязването, студеното празно посичане. Но виж! Отрязаната плът още кърви и има топлина, и нещо пулсира, тръпката на ранените нерви замълча да си поеме дъх и посочи Вренек с пръст. Поетът знае, че той е живо. Касапинът вярва, че е мъртво. И тъй, дарът от едната страна, а от другата, получателят на този дар, чародеят, касапинът, слепият трома в кучи син. Лордът се обърна, огледа войнишките си редици и вдигна едно войниче. Ето го! Поетът е ужасе. На! Всички онези приказки за детство, магиите и вещиците и магиосниците, прокълнатите скъпоценни камъни и свещени мечове. Магията, мой млади приятелю, принадлежи на две богини близначки. И той се усмихна. Все още ги виждам. Наречи първата чудо и тя те повежда за ръка към невероятни светове. Твоята възхита е нейната награда. Сега, другата, ами, да я наречем предупреждение. Другата страна за всеки магически дар, за всеки странен свят. Поетът знае всичко това или поетът би трябвало да го знае поне. Чудо и предупреждение, каква друга подробност му трябва на човек в разбирането на магията. Вранек свира мене, а след като това му се стори недостатъчно, поклати глава. Използваме онова, което не разбираме, обясни лордът намръщено. Това е просто послание, проста метафора. Използваме каквото не разбираме. Да измисляш правила, да правиш схеми и списъци означава да забравиш смисъла на метафората. Такъв ум е заключен в рационалната си клетка, крайно ограничен свят, свят на самозаблуда и самонадеяност, нарцистична поза и правилата и логиката служат само да отразят гениалността на онзи, който ги използва сякаш всъщност това е единствената и изключителна цел на цялото безсмислено упражнение. Размаха пръст на вранек. Поетът вдига крак и пикае на всичко това. То е месо, а месото кърви и кръвта е топла, и кръвта изпълва шепата и да я използваш означава да я убиеш, а да убиеш е престъпление. Постави долу войника, който бе вдигнал по-настрана на брега на канавката. Моят идиот шампион на невежеството. Сега ти. Чакай, как се казваш? Вренек. Сега, драги Вренек, избери своя шампион. Вренек вдигна едно от войничетата си и го постави срещу самотната фигура на лорда. Така ли, ми лорд? Старецът се намръщи. Трябва да добавя още един. Двама срещу един. Все едно. Един от моите ще умре. Как се бием с магия? Ами, аз ще хвърля кокълчетата, разбира се, тогава откъде знаете, че един от вашите ще умре. Защото магията иска месо, вренек. Кръв в шепата, гаснеща топлина. Нещо прекършено, нещо умиращо, престъпление непростимо. Вренек огледа всички войници. Милорд, ние боговели сме. Старецът и сумтя. По-малко от това, по-малко от това, което сме всъщност войници и и кукли, пионки и нищожни дела, ние сме корисните манипулатори на неприятното. С тайна цел прахосваме живота на същества, които сами сме измислили. С безнадежно отчаяние набиваме в главите уроци, на които никой не обръща внимание. Засмя се отново, горчиво и саркастично. Всичко е прахосване, мой млади приятелю, всичко е прахосване. И заплака отново, а вренек посегна към втория мак на лорда и го бутна да падне по гръб на земята. Скоро, каза лорд Ватуросандър, щом поеха към долината, ще дойде пролетното топене. Воля има във водата, изобщо не е така капризна и непостоянна, както би могло да изглежда. Намира си определени пътеки в гонитбата си на най-низката земя, на места, където може да отдъхне. Когато пороят хване потоците, потоците изтичат в реката и тя приижда още по-нависоко. Разлива се и намира убежище в кухини и падини, в ями и изкупи. Когато бях дете, ранната пролет стопенето на снеговете беше сезонът, който най-много обичах. Онези езерца са студена, студена вода. Водни бръмбари се появяваха в тях, не знам откъде, но великолепието им беше кратко, след като езерцата бавно пресъхнеха. Ренари яздаше до Русандер. Не бяха в авангарда на легиона. Далече напред Хумраал и капитаните му държаха на стръхналия връх на армията, а зад тях се тътреше тежкият впряг, возещ върховната жрица Синтара, еднокракия схолар Сагандер и младата шелта Талор. До впряга яздаше Инфаен Менант. Ренари командират бяха сами, с първия отряд войници в походен марш на десетина крачки зад тях. Имах една глинена делва, Продължи Русандер. Дни наред ловях боболечките и после ги пусках в потоците. Нищо не беше по-важно за мен от това да спасявам живота на тези малки същества. За разлика от тях, разбираш ли, знаех какво предстои. Това ми вдъхваше чувство за отговорност, а от това и за задължение. Не можех да остана на страна и да отстъпя на жестоката природа. Водните бръмбари, каза Ренар, вероятно са се въдили в калта оставена от локвите, и там яйцата са оставали до следващия сезон на наводнение. Уросандър не каза нищо. Ренар се изви леко в седлото и погледна войниците, крачещи за тях. След обедната почивка бяха навлекли броните и бяха приготвили уражията. Съгледвачи бяха донесли, че врагът се трупа на южната страна на долината. Като че ли никой не държеше особено битката да се забави. И все пак изглеждаше прибързано, поне според Ренар. Войниците в края на краищата щяха да са уморени след дневния поход. Убих ли на си милост? Попита внезапно Русандер. Нали сте дете, както казвате? На тази възраст лесно си играем на богове и богини. Изровиш вада и гледаш как езерцето изтича през нея. Разбъркаш наносите и калта, разпръснеш каквото е било скрито там. Превръщаме се в капризен шанс за живота, който не знае нищо за нас, животът, който превръщаме в жертва, животът, огъващ се под заблудената ни воля. Замълча после свира мене. Топенето на снеговете предлага свят от езерца. Година след година. Всичко онова, което променяме, се връща към каквото е било преди. Вие просто сте преминали през това, забързан към по старо тяло, по стари интереси, по стари желания. Говориш с гласа на старица, Ренар, не като жена два пъти по-млада от мен. В твоята компания се чувствам смален. Как, впрочем, е спечелена тази твоя мъдрост? В палатките на курвите? Не мисля. Може би, Уросандър, под нетърпеливата тежест на твоя син. Виж, това беше самопровъзгласил се Бог, далече отвъд възрастта, когато е трябвало да изостави самонадеяността. Намести тялото си върху моето, натика се вътре въпреки тихия ми болезнен вик и ме погледна в очите, търсейки двойните отражения на собственото си лице. Точно както всяка жена, която взима, неволно се вглежда в трескаво търсещите мъжки очи. Момче отчаяно да намери мъжа, който е трябвало да бъде. И никакви забивания на члена не могат да му дадат тази благословие. За твоя син, Уросандер. Всяка жена е курва. Бъркате възраст с мъдрост, каза тя. Палатката на курвите беше моят храм. Платих с години за благослова на мигове. Докато мъжете и жените, които ме използваха, оставяха нищожни монети и си мислеха, че са опростени от тъжната и горчива истина за сделката. Помислете, сър, за жалкия провал, какъвто е сексът без любов. Актът унизява и плът, и душа и всичките пъшкания и стонове, които прорязват нощта, не могат да заменят онова, което с такава готовност е предадено. А какво, Ренар, предадоха твоите мъже и жени? Ами, достоинството си, мисля. Само това. Не, ако близостта е добродетел. А добродетел ли е? Тя извърна глава от погледа му, все едно бе чула странен звук отстрани и това бе достатъчно, за да скрие неволната си и нежелана усмивка. Крехка, разбира се, твърде крехка, може би, за този свят. Усмивката се задържа, изпълнена с непоносима болка и тъга, а после угасна. След миг отново можеше да гледа напред, предлагайки на мъжа до себе си невъзмутим профил. Объркваш ме, Ренар. Има един неочакван дар за годините ми досадно образование. Вие също го знаете. Вижте ни тук, двама хладнокръвни сираци. Изтръгнати от корен пред порой от чужди идеи, неочаквани открития и ужасни осъзнавания. Вашето вечно гонене на справедливост, сър, само кръжи около множество прости истини. Всички ние вярваме в правосъдие, прилагано към други, но никога към нас самите. И точно така превръщаме добродетелта в оръжие и гледаме с радост как кара хората да страдат. Налагането на закона е единственият ресурс на цивилизацията, Ренар. И в неизбежните му изключения лежи опадъкът на цивилизацията. Тя поклати глава. Но това сме го обсъждали преди и ви казвам отново: направете всеки закон подчинен на достоинството. По това правило и само по това правило, Сър. Достоинство спрямо и за всеки един гражданин, всяко едно поробено товарно животно, всяка една жива твар поведена на заколение, не можем да отречем нуждите си, но в обслужването на тези нужди не бива да губим от погледа си трагедията на онези, които на свой ред ни служат с живота си. Хората изобщо не са толкова просветлени, Ренар, че да схванат такова нещо, преценка, която буди презрението ви. Може би, но понякога презрението е единственото, което много от тях заслужават. Ренар кимна, Пърила поглед към авангарда на армията. Да, твърде много богове и богини в този свят. В този и във всеки друг. Аз съм фигурант, каза лорд Уросандър. Тя не изпита нужда да отговори на това. Някои неща изглеждаха твърде очевидни за думи. Боя се от хунрал, добави той. Всички се боим. Сагандър мърдаше неспокойно, влажният му поглед пробягваше непрекъснато към крака който го нямаше. Ближеше устни, отпиваше непрекъснато от шишето с вода, което носеше в един джоб на халата си. Каретата друсаше, хлъзгаше се от време на време по леда, разтърсваше се и десетината ярко светещи фенера се люшкаха на куките си. Всяко жегване от движението караше стареца да потръпва от болка. Изпод затворените си клепачи върховната жрица Синтара наблюдаваше самопровъзгласилия се официален историк на Льосън. Тук, в този осветен храм на Колела, можеше да разчете най-интимните му мисли и ги грабеше с небрежна лекота. Всяка от тях грееше ярко с гняв и злост, кръжеше безумно около Вартоп от измяна, защото измяната бе в сърцевината на всичко заклетия Сагандер. Той обвиняваше лорд Драконас, обвиняваше мъртвите вече погранични мечове, обвиняваше незаконния син на Дракона Саратан но тя самата беше видяла удара по главата на Аратан, как момчето залитна в седлото, замаяно, почти в несвяст. Видя как конят на Аратан нападна, видя копитата му, чупръщенето на кости. Никой друг не беше виновен за загубата на крака. Никой освен самият Сагандер и той, разбира се, не можеше, изобщо не можеше, да го признае. Беше жалко тези бушуващи обвинения на едно его, сляпо за собствените си лъжи. А начинът, по който хиляда оправдателни думи могат да отдавят една проста истина, беше нещо, което я караше да се замисли дълбоко, докато се приближаваха към долината Тарнс. Бързо наближаваха времето, когато словесният вик щеше да отстъпи място на вика на мечовете. Най-после щеше да открие величината на магическата сила на Хумраал, а това бе повод за известно вълнение. Колкото и сигурна да беше в собствената си вяра и колкото и огромен да беше обхватът на собствената й магия, смъртният меч на Лиосън представляваше заплаха, а с осъзнаването и тя откри нова ирония в това, че единственото препятствие, преграждащо истинските амбиции на Хумрал, е лорд Ватауросандер. Нашият неохотен баща светлина, който вече се движи като кукла, оплетена в кълбо от конци. Все пак трон го чака и щом Русандър седне на него, Хунрал не може да посегне по-нависоко. Тайните и писма с Емрал Ланеар ясно показваха, че двете върховни жрици разбират политиката на това, което предстоеше. Още тази вечер ще тръгна за Карканас и в компанията на легиона на Русандър ще мина по мостовете и ще поискам цитаделата. И ще бъда посрещната от Емрал Ланеар и пред всички двете ще се прегърнем като стари приятелки а в залата на нощта майката ма ще трябва да ни признае. Ще трябва да се изправи пред нас и да приеме неизбежното «Тази битка ще е бляскава», каза внезапно Сагандер и стресна и синтара, и задрямалата шелтата Лор. Дъщерята на Тейт Лорат се беше наранила по време на похода, когато един подхлъзнал се кон неволно стъпи на крака и изчупи кости. Сега седеше точно срещу Сагандер, превързаното й ходило заемаше пространството, където щеше да е липсващият му крак и синтара знаеше добре, че позата не е случайна. Продажно дете. Наумила съм си да я дам на Емрал защото от нея ще се получи чудесна храмова курва. Нея и наставничката й, Ренар. Такива жени са достойни за презрение и нищо друго. Но имат стойност все пак, като неща за ползване. Ще бъда свидетел, продължи Сагандер. И ще запиша както подобава на истински историк. Може и да няма битка, каза Синтара. Сагандер се намръщи, отпи отново от шишето и облиза устни. Сухият зимен въздух е проклятие, промърмори и поклати глава. Върховна жрице разбира се, че ще се бият. Гърбовете им са до стената. Ха, градската стена всъщност. Благородниците все още държат земите и богатствата си, изтъкна Синтара да заложат всичко на едно поле. Не, те не са глупаци, историко. Няма да се оставят лесно да ги лишат от привилегиите им. Бих се обзаложила, заключи тя, че ще бавят. Щом се струпаме и дните станат месеци, ще започнат да сеят раздор. Верността на легиона. Свършва, когато легионът се разпадне, каза тя. Стане ли това, ще избоят алчност и лъмтеж за имоти приятели ще се изпокарат и ще се разделят. Трябва само да обявим разширение на границите ни, каза Сагандер. Това ще гарантира, че има достатъчно земя за раздаване. Шалтата лори и Сумтя. Историко, погледнете някоя карта преди да говорите толкова глупаво. Границите ни са груби, не случайно. Обкръжени сме от бедна земя, някога дом на диви стада, които вече ги няма който и заселник да се опита да разоре земята, ще се провали. На север са джелеките, вече изтласкани докъдето могат да стигнат. Ако подновим тази война, сър, ще се изправим срещу един крайно отчаян враг и ще бъде бой до смърт и без пощада. Но, о, точно така, няма вече да имаме нашия легион, нали? Изтокът е на мръсното влияние на витр, докато фурулканите са на юг. Запад, а... Но вие знаете този път достатъчно добре, нали? Сагандър се навъси ядосано. Не си въобразявай, че знаеш повече от тези над теб, дете, напълно си давам сметка за географските ни ограничения. Натискът трябва да е на юг и запад. Както казваш, познавам, вече от първа ръка земята на Азатанайте и ти казвам: те са и отстъпили. А на юг е, фурулканите са победени. Те живеят в страх от нас махна с ръка. Боят, който би могъл да дойде от това, можем да го оставим на легиона Хуст. Да, разбира се. Шалтата се усмихна. И предполагам, ще бъде много полезна информация да ги наблюдаваме днес. Тези вгорчени каторжници и отхвърлени от обществото несретници. Във всеки случай трябва само да разчистим горите, за да намерим още орна земя. А съдбата на отрицателите – не си внимавала. Сопна се Сагандер. Повечето жени и деца са били избити. Не, тяхното време е свършило и като толкова много други горски същества, те ще изчезнат. И никаква жал за тях ли не изпитвате, историко? Жал. Загуба на усилие. Но не и е когато стане дума за собствения ви недък, каза Шелтата. Сагандер я изгледа с гняв. Млъкни, Шелтата, каза Синтара с уморена въздишка. Всички ние си имаме отредените ни роли, в края на крайщата, които да ангажират мислите ни. Погледни себе си по-добре и съдбата, която скоро ще те споходи. Усмихна се на младата жена. Виждам как вече си разтваряш краката в някоя храмова килия. Да те подарим ли на майката ма? Ами, синтара, кой знае? Ще видя дали старата килия още си е там, нали? Макар да допускам, че на чершафите ще им трябва голямо пране с хубав плосък камък да изтърка най-мръсните петна, ако такова нещо изобщо е възможно. С хладна ярост Синтара замахна, магическо изригване на груба сила, която трябваше да удари щелтата в лицето. Вместо това силата бе някак отклонена и изтрещява вратата на каретата. Парчета дърво се пръснаха и удариха Сагандер и Синтара. Върховната жрица изпищя, посегна към лицето си и напипа трески, штръкнали от страните й. Отдръпна дланите си и зяпна стъписана прясната кръв, която ги беше покрила. Съгандър междувременно се беше стиснал за гърлото, от което стърчеше голяма треска, и кръвта бликаше на ласъци и се изливаше в скута му. Синтара изгледа на мръщано историка. Твърде много бе тази кръв и в очите му се четеше ужас. Невредима, Шелтата също гледаше безизразно Сагандер и видя как се задави, а след това спря да диша, удавен в червена каша. Впрягът беше спрял рязко при взрива на магията. Оплашените конец свилеха пронизително. Разнебитената врата бе изтръгната от пантите и инфаен менант се надвеси през нея. Тъжните й очи огледаха поразите, а след това, когато Сагандер се отпусна безжизнено на седалката, тя се пресегна и го издърпа навън. Синтара видя как жената пусна тялото на стареца на каменистия път, погледна го за миг, докато наоколо бързо се трупаха други, а после отново се наведе в каретата и впи поглед във върховната жрица. Не си ослепяла. Късмет имаш, но да отприщиш магия вътре в карета. Наистина, какво те е прихванало, та да проявиш такава глупост, върховна жрице, докато Синтара се мъчеше да отговори. Все още стъписана от кръвта по ръцете си и мокрите вадички по бузите си. Шелтата Лор се намеси. Капитане, мисля, че бих предпочела да яздя коня си, колкото и да е болезнено. Инфаен примига към младата жена, докато ти си невредима. Любопитно. Гневът ти не улучи целта си. Е, ще ми подадете ли ръка, капитане? Инфаен хвърли още един поглед към Синтара свира мене и се пресегна да помогне на шелтата да слезе от каретата. И остави сама синтара с раните й и прогизналата седалка срещу нея, от която все още капеше кръв. Почти в истерия, върховната жрица изкрещя на слугите си да дойдат веднага. Когато лорд Урусандър слезе и се наведе над мъртвия историк, Ренар остана на коня си. Видях Хумраал, подкарал назад от авангарда. Няколко жрици се бяха качили в каретата, откъдето все още кънтеше гласът на Синтара, стъписан и гневен. Капитан Инфаен Менант помагаше на шелтата Лор да стигне до чакащия наблизо кон, но куцащата млада жена изглеждаше иначе невредима. Не беше опръскана с кръв и нищо в държането и не издаваше ужаса от току-що случилото се вътре. Ренар присвиза за миг очи към ученичката си, а след това Хонраал спря до Инфаен. Казаха си тихо няколко думи, преди смъртният меч да слезе и да отиде при Уросандър, който вече се изправяше над трупа на Сагандер. Командире, върховната жрица, Уросандър се намръщи. Няколко порязвания, казаха ми. Нищо повече. По лицето, предполага се, каза Хумраал, нещо в тона му издаваше на смешка. Пратих за лечител Денъл. Няма да е добре да оставим такава красота обезобразена за винаги, нали? особено в този щастлив ден. Уросандер изгледа на въсено хумрал, преди да отвърне. Щастлив ли, капитане? Горкият Сагандер тук е първата трагична, безсмислена жертва на този ден. Но не последната за жалост. Кръв винаги е цената, каза Хумрал и свира мене. За всичко, което си струва. Хайде сега, командире, не сме ли войници? и кой по-добре би трябвало да знае истината на думите ми. Магията взима първата си жертва, каза Орусандър, но предполага се, неволна. Вслушай се в урока, капитане. Контролът е само иллюзия, магията е безразлична към това как се използва. Експерт ли сте вече, командире? Попита с усмивка Хумрал. Не, просто с ясен поглед. Не бързам да предам здравия си разум, Способността си да мисля. Разбира се, Рао, ти имаше десетилетия практика в затъпяването на ума си. Остави го, обърна се и се върна при коня си. С гръб към хум Рао, уросандер не видя мигновения гняв в погледа на смъртния меч преди леката му усмивка да се върне. Очите на Ренар се спряха на Сагандер. Кравта изглеждаше черна в рехавия сумрак, като странна брада, покрила брадичката и шията му. Очите му все още бяха отворени, но само наполовина. Тя си помисли за всички огньове, които бяха горели за тези очи едва до преди няколко мига. Непокорен във всяко предаване, както подобава на застарял мъж. Заправите, похвална решимост, достатъчна да спечели уважение и почет. За такъв като Сагандър, уви, твърде пропита с завист и самосъжаление. Все едно, всичко вече е сиво, всеки пламък, потушен. Човек на случайностите беше Сагандер. Нашият историк е мъртъв, но да не превръщаме това в лоша поличба. Просто не извади късмет. И този провал очаква всички ни, рано или късно, Урусандер ях на коня си и се отпусна в седлото. Кръв в храма, каза, не е добро. Тя се обърна към него. Върховната жрица борави стъп нож. В смисъл, не очаквайте нищо изтънчено. Не е и в тази магия, така грубо благословена от светлината. Безната да ни вземе, каза тихо Русандер. Ще спра тази битка. Ренар поклати глава. А ако трябва да умрете, по замисъл или... Кимна към трупа на Сагандер, който двама войници вече вдигаха от пътя, поради лош късмет, кой ще пристъпи напред, за да поиска трона. Кой ще посегне, вместо вас, за ръката на майката Ма. Уросандър не отвърна, загледан към Хумрал, който вече се връщаше към авангарда. Предупредете я, каза Ренар. Предупредете я за кръвната линия на изгин. Обявете наследника си колкото може по-скоро и не оставяйте съмнение. Уросандър трепна. Моя син го няма никъде. Ай да беше тук, до мен. Ах, все пак щях да се колебая. Един отсъстващ наследник всъщност е идеален, нали? Той я изгледа. В първия миг не я разбра. Тя извърна очи да изчака. Роговете прокънтяха и беше време да продължат похода. Тялото на Сагандер вече лежеше захвърлено край пътя. Първите врани, които следяха легиона, накацаха в калното поле наблизо, кривнаха глави и загледаха чакащия гипир. Времето им щеше да е кратко, тъй като фармейски обоз имаше и гробари в края на колоната. На първата врана не й беше нужен много кураж да прехвъркне и да кацне по-близо, но какво последва Ренар не видя, защото вече беше подминала. Ех, ето един живот заличен. Толкова лесно, скоро след това вече наближаваха долината у Кимна и отрони. Както ти каза, Ренар, както ти каза, а тя се зачуди, защо изобщо я интересува. Тейт Лорат усещаше зноя на яроста си като треска. Двайсетина оцелели от ротата на съпруга и най-сетне бяха догонили легиона, носейки новината за бедствието. Глупакът беше мъртъв, войниците му избити като зверове. Отрицателите от леса бяха спечелили велика победа, но тя знаеше, че ще е краткотрайна. На нас, офицерите на легиона, трябва да се даде земя, и моти. Къде друга да освен в горите, ще отсечем всяко дърво и няма да оставим на отрицателите място, където да се крият. Ще ги стъпчем като палета. Ще ги удара, ще им оставя кожите и ще направя от тях знамена за моите домашни мечове. Все пак, за да съм честна, не беше кой знае какъв съпруг. Глуповат, мъж, който се наслаждаваше на мисълта, как разтварям краката си за други мъже. Е, има и по-лоши недостатъци от това, предполагам. След като накрая се примирих, след като се отказах от идеята да го вбеся, след като разбрах, че не мога да го нараня, колкото и упорито да се опитвах. Измяната губи жара си с една безразлична, равнодушна жертва. Той се усмихна първия път, когато му казах, че съм влегнала с друг мъж. И тази усмивка жилеше, ох, как жилеше! След това изневярата стана по-лесна, но нещо си беше отишло от нея. Възбудата от забранените страсти, от всичко, което си отиде. Докато ми остана само новостта, мислеше да ме даде на Хум Раал. Ако Раал ме беше поканил в леглото си, щях да го направя с нож, скрит в ръкава. Щях да му пререже гърлото на тоя пияница и сега щяхме да сме свободни от него и от магията му, свободни от тази нова тирания. Лорд Аномандър, няма да те разобеждавам, ако стигнете до Хумрао. Няма да защитя тоя кучи син. Майкотама, чуй молитвата ми, макар кожата ми да е бяла, макар да съм лиосен. Дай на своя първи син силата да се опълчи на магията на Хумрал. Направи това и аз ще отхвърля светлината. Ще се върна при теб. Обещавам. Инфаен Менант подкара до нея. Злополука с магия, каза тя. Еднокракият с е мъртъв. Тейт Лорат само и сумтя в отговор. Във вятъра е, продължи Инфаен. Насилие, горчиво сладко. Не можеш ли да го усетиш, Тейт? Не. Ах, трагичната вест за смъртта на съпруга ти те е наранила. Нямам време да скърбя, отвърна тя намръщено. Смъртта на мъжа ми ме разстрой. Насилие! Този вятър мирише на кал и нищо друго. О! Не ми пробутвай този бляскав поглед, Инфаен Менант. Знам добре мрачната слава, която търсиш за себе си. Обичаш да убиваш, а това не е нещо, което мога да търпя. И все пак не можеш ли да чуеш подигравателния смях на отрицателите? Чувам го достатъчно добре, но ще трябва да почакат за отмъщението ми. И ако го направя ужасно, заслужили са го? Може да изпитам удовлетворение, щом приключа но блясък няма да озари очите ми. Войната е просто нещо, каза им Фаен Менант. Точно за това я обичам толкова. Освободи се от всяка задръжка в това, което предстои Тейт Лорат. Ще си опазя главата. Благодаря. Търпим неправди от благородниците и днес те ще бъдат принудени да отговарят за тях. Всички те до един са слуги на майката ма, а тя е виновна за този ден. Тя и е никой друг. Онези, срещу които се изправяме в тази битка, не заслужават да умрат. Инфаен поклати глава. Но ще умрат. Не е време за съжаление или милост. С такива идеи, размътили главата ти, ще се убиеш в долината долу. Ще се защитя, но нищо повече от това. Заяви Тейт и се изненада от собственото си решение. Много бързо зарязваш уважението си към тези, които ще застанат срещу нас. Лорд Аномандър, Драконас, Силхас Руин. Забравила ли си, как се сражаваха на наша страна? Толкова лесно ли е за теб да намериш омраза към онези, които бяха някога твои приятели. Бъди сигурна, ще го имам предвид. Инфайен менант се засмя. Никога не си била моя приятелка. Тейт Лорат. Нямам време за кучки. Тейт Лорат се усмихна. Често съм се чудила на това. На кое? Ти и твоят тип толкова бързо съдите. И какъв ще да е този тип? Студени като риби, страх ги е от любовта и бързат да сочат с пръст, когато това, което наистина изпитвате, е завист за моята свобода, за охотата ми, за всички удоволствия, които си доставям. Като бутна дъщеря си в прегръдките на мъж. О, това ли те притеснява? Не се подвеждай от шелтата и нейната изтънченост. Тя ме помоли първия път, а след това не можеше да се спре. Не ти вярвам. Чудесно. Но Инфаен наистина ли мислеше, че бих ти казала истината за онова, което е между мен и дъщеря ми? Както изтъкна, не сме приятелки. Мисли каквото искаш. Стигнаха долината, кохортите отбиха от стария път и се строиха на върха на склона. И за първи път Тейтлорат видя врага, подреден на отсрещната страна. Благородниците бяха там, с всичките им домашни мечове. Не бе вярвала много, че това ще се случи. А там, държащ центъра, легионът Хуст. Тя присви поглед към плътните им редици. Упоени ли са? Затворници, престъпници, би трябвало да са възбудени, нервни, уплашени. Би трябвало вече да се бунтуват, но редиците бяха неподвижни, само черният плат на трите знамена. Вдигнати на тротите, се вълнуваше на лекия вятър. Вятърат стене обещанието си за... Почна инфаен. Глупачка! Сопна се тей плорад. Не вятърат стене. Мечовете на хуст. Виж, те са извадени. Тихият пронизителен стон изпълни въздуха. Сякаш желязото можеше да познава болката. А болката можеше да се извиси и заизвива като конци, за да изтъче гоблен, който да плени този миг, обвързвайки всяка душа на легиона хуст. Варец стоеше замръзнал и усещаше как кръжи около някаква празнота вътре в себе си, зачуден дали отсъствието вътре в него възвестява край на нещата, съдба, бъдещето му, пометено. Бъдеще без мен, без варет от ямите, страхливеца, глупака. Просто едно име вече, изречено от оцелелите, поне мимоходом, което скоро ще бъде забравено като толкова много други. Не беше чудно, че желязото хуст скърбеше, защото точно това бе този звук, всички тези гласове, издаващи шума, предшестващ хлипа, и той очакваше този изтръгнат вик с разтреперени крайници, ръцете му бяха сякаш изцедени от кръв, краката му омекнали. Вече носеше шлема си, като приятелите му войници на хуст. Лицевите предпазители бяха спуснати, закривайки повечето от света отляво и отдясно, освен извитата цепнатина на нивото на очите, твърде тясна за вкуса му. Стонът на желязото изпълваше ушите му, но студенина имаше в тази интимност, сякаш шепнеше като любовница, обещаваща само скръп. Страхът му кръжеше около празнината и той бе ужасе, на да не се хлъзне в онази неизвестност. При все това паниката, която изпитваше, бе някак сдържана, затворена в безумното си кръжене. Нямаше на къде да се побегне никакво настрана сред тази гмеж от тела. Вярвал беше, че ще избегне тази съдба, че ще остане сред командирите някъде на високо, далече от същинския бой. Но Торас Редон го беше прозряла, влажният и поглед бе твърде разбиращ, споменът й за него, твърде плашещ в подробностите си. Откъде извира това нейно всезнание? как толкова лесно лучи право в целта. И онази усмивка твърде добре познава ума ми тази пияна богиня. Сега държи душата ми в една ръка и ме бута към първите редици, ни по-малко, ни повече от поредната пионка в тази ужасяваща игра, след това видя себе си, като чиле объркани конци, оставено на милостта на художника, в такан в съдбата, просто още един живот, обесмъртен в това всеоръжие на глупостта. Видя образа си на някоя мазна стена, почти изгубен в някой в на изгорели фитили коридор, нещо, което да подминеш в ярко и бързане на живота, докато цветовете му избеляват от дима на свещи и прах. И възлестите нишки на очите му гаснеха в безсмисления марш на десетилетия, а след това – векове. Що за ритуал беше онова на вещиците гадателки на кости? Що за истина е покрила сега душата ми, положена от пъкления им танц, Виждам я ясно. Кръжа около нея в ужас, в страх от падането ми, стъпките ми ме въртят и въртят с яростна бързина. Залитам, хлъзгам се, задържам се, кража и залитам. О, богове! Когато желязото заплака, затворниците останаха неподвижни и не издадоха никакъв звук, нито мърморене, нито въздишка. А от другата страна на долината легионът на Уросандер оформи плътни редове бледи лица в далечината, желязото излъскано почти до бяло, вече с цвета на кост в колебливата светлина. Варет от ямата, о, да, той падна в онзи ден. Казват, че художникът го уловил там, в първата линия на легиона Хуст. Тора средовно обещала на страхливеца бърза смърт. Милост има в това, не мислиш ли? Празеки да тенар, ами, те държаха фланговите роти. Но в онзи момент, така са ми разправяли, дори те не казали нищо. Поетите войници били замлъкнали, онемели от скръпта на желязото. И онзи звук. От шлема пронизал черепа и забушувал в мозъка. Той не е боен вик. Той е обещание за бляскава победа. Вещиците на бягащите псета ги прокълнали всичките до един онези жалки глупаци от хуст. Но ти не знаеш, прошепна той. Ти не си бил там, Вещиците ни обещаха истина и ние бяхме на ръбъй. Тук, в този момент, всички я почувствахме. Всички потръпнахме пред нея. А желязото, този ужасен стон, ами, това е звукът на разбирането. Желязото хуст скърби и скърби за нас, погледна към вражеските редици и изпита жал. Ренар подкара с лорд Урусандър към Хунраал и другите капитани, вече събрали се на централна позиция докато легионът се строяваше в плътни редици по билото от двете страни. Строени са за бой, каза Хумрао, гласът му прокънтя надалече. Или така биха искали да ни накарат да повярваме. Аз поне не съм убеден. Урусандър го погледна, но не каза нищо, а пак насочи вниманието си към редиците, строени на отсрещната страна на долината. Виждам знамето на лорд Аномандър, каза им Менант беше се надигнала на стремената. Той се опълчва на майката ма. Смъртен меч, моля да ми позволите моята рота да се изправи срещу него. Хун Раал се засмя. Както желаеш, капитане. Хайде, подкарай към кухортата си. Вдъхнови ги с дръска реч. Обещай им слава и плячка. Хайде, инфаен, вдигни отново честа на рода на Менант. Тя го изгледа озадачено, сякаш разколебана от тона му, но обърна коня си и препусна. Все още усмихнат, Хумраал вдигна едно плоско шише към устните си и отпи три бързи глътки. Лорд Урусандър, заговори той, радвам се, че можахте да се присъедините към нас. При нормални обстоятелства щях. Разбира се, да отстъпя пред вашия гений за тактика и какво ли не. Уви, това няма да е битка на хитроумни маневри. Дори вашият легендарен ум само ще се оплете в това, което предстои. Оставаш ли решен да вкараш магия в тази битка? Хунрал Да, лорд Росандер. Прекрачили сме чертата на гражданска война. Сега предстои да се сблъскат две вери. Кой лагер на вярващите се е подготвил по-добре за това? Хайде да видим, нали? А ако на твоята магия се отговори, подобаващо, капитане, Хунрао свира мане. Направете от вярата си стена. Срещу която врагът ще дращи отчаяно, жаден да я пробие. Силата на вярата ви е неуязвима срещу такива неща. Изгледа Оросандър. Съмнявате ли се в мен, сър? А признанието на съмнение ще просне ли трупа ми сред полето долу. Хунраал Ал свира мене. Не предвиждам да препуснете надолу сред войнишката гмеж. Сър, ако го направите, не са възможни никакви гаранции. И провалът ще е мой. Превърнете вярата си в стена. Уросандър помълча малко, сякаш премисляше какво се крие зад думите на Хумрал, а след това изостави всичко, което го безпокоеше. Стените могат да те заслонят, но те те заслепяват също така, Хумрал. Ще направиш ли вярата си нонимна на невежеството? Ако е така, ще наблюдавам с голям интерес тази битка и, за твое удовлетворение, ще го направя от тук. Смехът на Хумраел беше почти безгрижен. Той махна небрежно с ръка и няколко души от охраната му смушиха конете си напред и по същество обкръжиха Уросандър. Оценявам коража ви, сър. Противно на обещанието ви, хрумна ми, че може да сте намислили да препуснете в долината не с войниците си, но сам, за да преговаряте с лорд Аномандър. Да потърсите път към мир, край на тази битка, преди още да е започнала. Уросандър не отвърна веднага, а после свира мене. Сега виждам, че такъв мир повече не е възможен. Не тук? Все още не. Мирът, сър, само ще забави неизбежното. Ние сме тук в сила. След година, когато всички капитани ще са заминали да строят имения и да разорават нова земя, ние ставаме уязвими. Трябва ни тази битка. Трябва ни тази победа и трябва да я направим съкрушителна. Само тогава ще е възможен истински мир. По-важното, добави той, вие ни трябвате на трон до майката ма. Трябва ли тогава да отстъпя командването на легиона си на теб, Хумрал, заради вашата безопасност, сър, ще застана на мястото ви. Златно сияние се усилваше около групата офицери и Ренар видя приближаващата се върховна жрица Синтара. Ярката светлина се изливаше от нея. С жрици от двете и страни понесли ярки фенери на пръти, тя крачеше бавно и войниците й правеха път, някои едва смогваха да усмирят подплашените коне. Без да обръща внимание на суматохата, Синтара закрачи право към Хумрал, а след това го подмина и застана до Русандър. «Баща Светлина», – заяви тя, – «ще заема позиция тук до вас, ще бъда вашият щит срещу всяка магия, тя би трябвало да може да се справи с това достатъчно добре» каза Хумрао. Е, този жалък ден гасне. Времето е дошло. Капитани, при кохортите ви. Смуши коня си напред. После слезе от него и тръгна надолу по полегатия склон. Сам, на отсрещната страна на долината Ренар, успя да различи двама души. Те също бавно заслизаха надолу, разделиха се и заеха позиции точно под двете празнини в трите ясно различими части на армията. Изглеждаше странно начало на битка. В ума и внезапно се върна един спомен и тя видя едно окървавено момиче, което гонеше момче с камък, видя как го догони. Видя, как замахна с камъка с две ръце и разби черепа на момчето. Къде бяха курвите сега? Надигна се на стремената и се огледа и ги видя, раздърпана редица далече отясно. Подкара коня си към тях. Остави на курвите да намерят най-добрата позиция беше се заклела да остане до лорд Урусандер, но такова нещо не бе възможно в момента. Все едно, той ще е в достатъчна безопасност там, където е. Синтара ще се погрижи за това, беше на средата на пътя до лагерните курви, когато първата вълна магия огря сумрака. Широкият гръб на коня изпращя под сержант Тредбър и посипа прах и семена, които зашепнаха през сплетените треви на тялото му. Тя изруга тихо едва надвивайки трепета си. Магически твари от сплетена трева и корени, от вейки и клони. Конят беше мъртъв като зимата и въпреки това крайниците му се движеха и дългата му глава кимаше, докато яздеха към долината Тарнс. До неята Рис отново беше навлякла странната си броня от плетени тръстики и трева. Едва ли пазаше от студа, но жената затанай като че ли беше неуязвима за такива неща. Дългата и руса коса не беше виждала гребен от много време. Чорлава и проскубана, тя излъчваше някаква тиха лудост, и Тредбер бе започнала да вярва, че рошевият ореол на косата отразява хаотичните мисли на самата жена. Пещерата, оказала се тяхно убежище, беше вече далече зад тях, след като нетърпението на Тредбер най-сетне бе успяло да изтощи разсеяното безразличие на Т бяха изпаднали в някаква странна хармония в това пътуване. я намираше за почти безсмислена, но все пак усещаща нарастваща настойчивост, сякаш нещо ужасно предстоеше да се случи скоро. Кажи ми пак, поде тя отново атаката срещу размътения ум на спътничката си. Какво е толкова важното на долината Тарнс? Духовете шепнат името. Отвърната рис. Да, казваш го непрекъснато. А ти знаеш къде е тя тъй, че отиваме там. Правилно. Тредбър помисли малко и каза. Виж сега как стоят нещата, а за Не споря против идеята, че съществуват призраци. Тоест, никога не съм виждала призрак. Но все пак някои места, където хора са умрели лошо, ами, те вонят на това, колкото и отдавна да е било всичко. Не е воня, която надушваш с носа си. Някакъв друг вид воня е и тя се просмуква в теб и те кара да се чувстваш ужасно. Все едно тези духове, в които непрекъснато се вслушваш. Те призраци ли са? Думите ти ме плашат. Светът се износва. Онова, което някога са били планини, сега са хълмове. Реки променят руслата си. Стръмнини се срутват, гори се издигат и отново изчезват. Има различни видове животи и някои от тях са твърде бавни, за да ги видиш изобщо. Освен ако не си била далече, върнеш се и откриеш, че нищо не е като някога. Колко очарователно, отвърна Тредбер. Това нещо за призраците и духовете обаче. Виждаш ли, склонна съм да мисля, че призраците нямат нищо полезно, което да кажат, нищо добро, нищо радващо. Представям си, общо взето, че те са едни окаяни неща, затворени на средата между едно място и другото. Не бих последвала никакъв съвет от такава страна. Това искам да кажа. Връщането, каза яздащата до нея жена, предизвиква криза. Наистина ли всичко се е променило? Реките, горите и изронените скали? Или просто светът на онзи, който се връща, се е променил? Вътрешният свят, т.е. И така започва един спор между душата и тази скала, или онзи хълм, онези дървета. Тази чародейна нощ, толкова мощна в забулването на деня. Надига се гняв, безсилие. Отрицанието се превръща в треска, а тази треска започва да бушува. Денят привършваше. Някъде на юг боботеше и тътнеше нещо странно за този сезон. Тредбер улови блясъка на бледа светлина, примигваща през тежките облаци, които ставаха все по-тъмни с всеки миг. Какво ги интересува духовете долината Тарас? Какво става там? Говорят за един старец в край пътната канавка. Момче с него и войници, и грачки се бият на дъното на канавката. Старецът хвърля заровете. Падат войници. Крайно жестока битка, а в ума си момчето може да види всичко това, всяка подробност. Може да чуе писъците на ранените и издъхващите. Може да види лицата, изпълнени със страх, болка или скръп. Но старецът грачи при всяка победа, сълзи се стичат по набръчканите му страни. Духовете ти казаха всичко това. Те гледат. Само това могат да правят. Но далечни събития са ги разбудили. Сега вървят по земята безпомощни. Времето за собствената им война те първа ще дойде. Първият порив леде на Сограшица ожили лицето на Тредбер. Пред тях облаците сипеха парчетата си замръзнал дъжд на коси, стълбове, които пердашеха по земята. Тя посочи на юг. А за Танай, естествено ли е всичко това? Онези гръмове и мълни, в долината ли става това? Та Рис спря внезапно, принуждавайки Тредбър да дръпне рязко сплетените юзди на призрачния си кон от треви и корени. Обърна го и видя как жената се изви в дървеното седло и извърна лицето си нагоре. Три дракона изригнаха от тежкия облачен покров зад тях толкова ниско, че двете усетиха напора на кипналата стена от въздух миг преди огромните същества да се понесат отново нагоре. Тредбер се обърна и погледът и проследи драконите, щом се понесоха на юг към бурята. Остата й беше пресъхнала. Хвърли обезумял поглед към та рис. В какво, в името на бездната, се въвличаме? Чули смеха. Попита Тарис, вдигнала вежди. Мъртвите се смеят, докато плачат. Защо е това? Чудя се? Чудиш се? Шибано се чудиш? Какво е всичко това? Проклета да си. Тарис свира мене. О, светлината и тъмнината никога не са се обичали една друга. Мразят се повече и от небе и земя. Но, както трябва да е очевидно за всеки, който си направи труда да помисли над тези неща, Живот и смърт управляват всички ни. Освен, разбира се, когато смъртта се самозабрави. Боя се, че това се е случило. Смъртта се е самозабравила. Призраците са тук и все още са тук, защото не могат да намерят портата. Поклати раздразнено глава. Каква бъркотия? Какво става в долината Тарас? Битка. Битка става. Онази, която всички очакваха, но мълци искаха. Или поне така твърдяха. Но истината е, че жаждата за кръв е напаст и тя е намерила народа ви. О, добре! Тредбър изруга, обърна рязко коня си и присви гневно очи към градушката и кипящите облаци на юг. Заби пети в хълбоците на съществото и изпращяха клони и корени, но то се понесе напред и след няколко мига препусна в галоп. Тъй Рис я догони и извърна блесналото си лице към нея. Представа си нямах, че могат да тичат толкова бързо. Извика и се засмя високо. Махни се от мен, лъжлива вещице. Изненада пробяга по лицето на Тъй Никога не лъжих, скъпа, само обърквах. Има разлика, знаеш ли. Защо, проклета да си? Ами, за да те опазя жива, предполагам, харесваш ми Тредбър харесваш ми много. Безната да ме вземе, влюбила се е в мен. Глупава жена. Тъ Рис доближи коня си почти на ръка разстояние и рече, но признавам, че съм удивена, а и доста обезпокоена. От какво? От елентите, разбира се, по-лоши от Лешоядиса. са. Какво? Не са ли призовани? Призовани? оле надявам се да не са. Тогава какво, мамка му, искат поле с трупове, от които да се хранят. Не трупове, Тредбер. Магия. Те се хранят с магия. Уви, твърде много има от нея напоследък. И по чия вина е това? Та ли е ли спримига? Ами, по моя, предполагам, би трябвало да те убия. О, не мисля, че разбиваш ми сърцето. Освен това, ако всичко излезе извън контрол, ще искаш да съм с теб. Тредбър погледна сърдито напред към раздраните от бурята облаци, несекващите блясъци на мълнии, а сега и безкрайният тътен на гръмове. Ако излезе извън контрол, тъй или иначе, продължи Тарис, да се надяваме, че няма да дойдат повече дракони за свадата. В смисъл, можеш да се справиш с три? Не, разбира се, но ако дойдат други, ще има буря като никоя друга, а това няма да е добре. Но, скъпа, не се притеснявай. Хайде да мислим за по-приятни неща. Искаш ли? О, притеснявам се, Тарис. Повярвай ми. Изражението ти разбива сърцето ми. С натъртено тяло, премаляло от болка, Ендест Силанд запълзя към неподвижния Седорпул. От дълбоките бръзди, прорязали склона, се вдигаше пара. Небето се гърчеше, блясъци ослепителна светлина раздираха черните облаци. Самата тъмнина бе разкъсана от странни сечове, през които залязващото следобедно слънце се врязваше, без нищо да го спира. Магията, хвърлена над земята от майката ма, бе вече ранена. Разстоянието изглеждаше огромно, все едно Ендест се беше нагърбил с задачата да пропълзи целия свят. Болката го заливаше на вълни. На отсрещния склон Хун Раал беше паднал на едно коляно, отпуснал глава. Хвърлял беше вълна, след вълна изпълнена със светлина и скряща магия, която се срутваше надолу по склона, раздираше земята, докато прехвърли коритото на долината и напираше нагоре по склона, за да се стовари върху двамата жреци. Но те бяха устояли. До сега армиите, строени от двете страни на долината, все още не се бяха раздвижили. Ендест се зачуди какво са видели току-що. Магията, когато най-сетне го порази, го беше надигала на моменти от земята и пипала зеленикава светлина го разкъсваха както разгневено дете са парцалена кукла. Но при все това нищо не се беше измъкнало по край тях. Мрак и светлина кръжаха в убийствена прегръдка, извиваха се на спирала към небето и се гърчеха в облаците горе. Ендест Силан бе продължавал да се бори, а на сто крачки на запад от него Седорпул беше правил същото, докато не ги връхлетяха най-последните вълни. Ендест Силан беше чул крясъка на Седорпул, звук като от желязно острие и стъргало в камък. Зърнал беше за миг, посред мъчителната отбрана, увисналото тяло на Седорпул, от което се лееше ужасно много кръв, а после той падна по гръб на земята и замря. И все пак сега Ендест пълзеше към стария си приятел, Гледан от хиляди хора. Разбираше какво е станало. Шокът е ужасна сила. Ужасът отнема всичката сила от плът и от ум. Нищо не остава. Всякакъв избор изглежда невъзможен. В момента светът просто се беше килнал и всяка душа се мъчеше да се закрепи. Това е смъртта на невинността. Светът на детето си е отишъл. Разкъсан на парчета. Какво следва? Никой не може да каже но вижте ме тук, гърча се като змия с прекършен гръбнак. Вижте ме тук вместо вас, приятели. Такава мощ, каквато видяхте, ни унизи. Всички до един от дращащите му по земята ръце капеше гъста лепкава кръв. Дланите му се притискаха в димящата кал и камъни. Беше я заслепявал с всяко посягане, но дори това вече нямаше значение. Ендес усещаше, че умира, а един умиращ човек трябва да бъде оставен сам. Благородни лордове, ние ви провалихме. Войници на хуст, домашни мечове, ние ви провалихме. Простете ни, но не. Забрави това самосъжаление. Проваляме се от криза на вярата. Яростната защита разкри истината за това, също както Хунрал опровергава величието на светлината. Ах, такива слаби са, съци! странни сенки профучаха над него. Той вдигна очи към тежките облаци и примижа, щом видя кръжащите през тях огромни тъмни очертания. Любов моя, там ли си? Хайде, извърни поглед, моля те. Не поглеждай надолу. Простите истини често са най-трудно поносимите. В края на краищата да умреш, сам е истинският начин да умреш. Най-личният акт, най-личната битка. Остави ме на него и ако силата ми издържи, ще стигна до приятеля си. Не моля за нищо повече. Не търся никаква друга отеха. Смърт накъсва пътя на този поклонник. Раздор между командирите. Извика старият лорд. Коленете му вече бяха зацапани скал, ръцете му посинели от студа. Беше поставил няколко от уловните войничета в кръг за традиците. Смут е обзел сърцето на първия син. Други го задържат. Готов е да се втурне надолу към онзи издъхващ мъж. Единственият останал. Градушка и свирепи ветрове ги пердашат. Зимата смразява сълзите им. Той се напряга, неустрашим срещу ужасната магия. Вренек зяпна на малките фигури от двете страни на канавката. Настъплението беше включило съвсем малко от войниците, след като лордът бе настоял, че първо трябва да има сражение с магия. Сред трескавите хвърляния на ашиците и победоносните викове на стареца небето се беше снишило и бе заваляла с ограшица. Разтреперан и присвит, вренек непрекъснато извръщаше очи на там, където бе оставил копието си, гледаше как зранцата и се трупат по железния връх, как водата се стича по дървената дръжка. Междувременно старецът продължаваше. Ето тук, каза той, хриплив глас. Сърцето се пръска. Стари знамена са вдигнати чест, вярност. Дори? Ах, това е най-жалкото, нали? Да вдигнеш високо тази последна добродетел, да изречеш самотното й име и в милата и сянка, ах, вранек, виждам войници да рухват покосени. Старецът падна по гръб и с ограшицата заудря по сбръчканото му лице. Той зяпна нагоре в почернялото небе. Ще чуем ли думите им, проче? Те стоят, почти сами. Стоят едни срещу други и всичко, което някога ги свързваше, вече се разплита. И все пак, такова благоприличие. Такова. Достоинство. Вдигна мръсните си ръце и задра по лицето си. Вренек се огледа и едва сега видя, че старецът е преместил издъхващия си шампион до падналия е му другар, докато от неговата страна самотният му шампион оставаше прав, затънал доглезените в кълта. Бутам ли го и него? Свършихме ли вече с това? Тътенът на гръмовете беше заглъхнал и сега залез и сумрак водеха безмълвна война в небето. Призраците продължаваха да се точат в колона. Твърде много, за да може човек да го проумее дори и извръщаха глави да ги погледнат, докато отминаваха. Един ден, каза старецът и изгледа вренек на криво, ти ще станеш мъж. Не, не изрича и лъжливи твърдения. Може да си носиш доспехите, може да размахваш безхитростното си копие и да играеш на омъртвено сърце и да правиш сиви монети от очите си, но тези маски, които си слагаш, са твърде пресни. Лицето ти те първа ще оляга в кълъпа, който толкова дръско искаш да покажеш. Врене го изгледа намръщено, а старецът продължи. От лято в твърдена от огън глина празно пространство, просто чака всичко, което е меко и ковко. По този начин ние изливаме децата си в зрялост. Уви, твърде много от нас се оказват неумели в оформянето на този кълъп. Или невнимателни, или толкова обвързани от собствените си тързания, че всичко, което правим, става изкривено само по себе си, съвършено отражение на нашите уродливи същности. Махна немощно към войниците. За да произведем това, светът, каза Вранек, се нуждае от войници. Та направените неща да се поправят. Сломените хора да получат надежда. Войникът дава отговор. Войникът поправя. Описваш доблестна поза. Да, милорд. Това трябва да е в сърцето на един войник или бранител, или градски страж. Пазиш честа в себе си и тя става онова, което защитаваш, не просто твоята собствена, но и на всеки друг също. Тогава трябва да те запитам. Вранек от Ейбара Далак носи ли честа униформа? Хайде опиши я, момче. Махна към уловните войници. Синя или зелена? Носи ли честа цвят на кожа? Черна или бяла? Синя или сива? А ако носи всички тях? Или никаква? Ако никой униформа не може да предяви такава претенция за онзи, който я носи. Тя не е нищо повече от плата. Кожа или желязо в края на краищата. Предпазва всички и изобщо не се интересува от добродетел. Седна внезапно и се наведе напред, с блеснали очи. Сега си представи нов вид броня, мой млади приятелю. Броня, която се интересува. Броня с такава сила, че променя този, който я носи. Кълъп, който се опълчва на установените порядки на порасналия мъж и жена, кълъп, който принуждава телата им и душите, които треперят вътре в тях, да намерят нова истина. Вренек потърка лицето си и бузите му пламнаха. Грип Галас ми каза, че домашните мечове на лорд Аномандър са военна част, която държи на най-висшите добродетели на членовете си. Тъй, че униформата има добродетел. Лордът се намръщи и се отпусна назад, докато се загуби. Желязото е твърдо, но думите са меки. Можеш да изтискаш думите всички онези изречени добродетели във всеки безумен или владяващ кълъп. Можеш да накараш честа да прокърви. Можеш да превърнеш честността в унищожител на живот. Можеш да превърнеш съвестта в оръжие на страх и омраза. Не, млади вренек, говоря за една непоклатима истина. Погледни тук, виж моя легион хуст. Открил съм нещо за моите мечове и моята броня. Причината за техните писъци, за техния вой, не е удоволствие, нито кръвожадност, нито ликуване в разгара на касапницата. Не е нито едно от тези неща. Тогава какво е? Лицето на лорда изведнъж се сбръчка, смазано от скръп. Той падна на гръб и захлипа. Вренек зяпна оловните войници. Знаеше за легиона Хуст. Знаеше за някакви мечове, за които казваха, че били прокълнати. А сега и броня имаше. Погледна назад към лежащото на земята копие. Дръжката и върхът вече бяха покрити с замръзнал дъжд. Искаше да се махне от този старец с всичките негови сълзи и объркващи думи. Войниците бяха нужни за когато нещата тръгнаха зле. За когато хора имаха нужда от защита. Синя или зелена? Само в страната, на която са, ли е разликата? Какво става? Когато войниците спрат да защитават хора, когато започнат да защитават други неща. А ако тези неща са ужасни, или жестоки, или егоистични, какво става с честа тогава? Достоинство, промърмори отново старецът и заплака. Милорд, старецът махна небрежно с ръка. Настъпи с кохортите си, дете, и виж как се прекършваме като сухи треви пред най-леки лъх. Но, Милорд, Нищо не се е променило. Старецът вдиша дълбоко и разтреперано, а после поклати глава. Всичко се е променило, мой млади приятелю. Играта капе кръв. На моята страна жреци се огъват под тежеста на съмненията си. Богинята няма лице, тъмнината й поглъща всичко. На твоята страна светлината заслепява. Водим война срещу собствената си неуместност и точно тя й придава такъв гаден резец. Хайде, поведи бойците си долу в долината. Можем да пренебрегнем драконите за сега. Дракони? Милорд, кажете ми повече за първия син. Защо спори той с приятелите си? Не разбирам. Старецът забърса лицето си и с това го зацапа скал. Накаране да се чувства безполезен, сонзи меч, който иска да извади. Свидетел е на смъртта на жрец, разкъсан от безразличието на Курал Лиосън. Вижда как силата пренебрегва праведния. Как може да бъде грабната от всеки го? Острие в нощта, удар, който убива. Душата му се разтърсва, млади вренек, а сега консортът пристига и гняв се вихри, но достоинството държи. Разбираш ли цената на това? Вренек поклати глава. Не разбирам достоинството, ми лорд. Не знам какво означава или как изглежда. Зачервените очи на лорда се присвиха към вренек а след това старецът изпъшка и промърмори. Виждам го съвсем добре. След малко Вренек започна да движи войниците си надолу към неравното дъно на канавката. Дъждът правеше вадички в замръзналата киша и тя се трупаше на кристали, издигаше се нагоре като малки замъци. Той събори много от тези ледени укрепления, докато подреждаше войниците в нещо, наподобяващо линия. «Ще видим кръвта червена», каза лордът. Тела ще направят свой дъжд, червен и горещ. Страхливци и герои се губят в гмеща. Започна да движи войниците си надолу, за да посрещнат врага. Междувременно знатните се проклинат едни-други и след това се отеглят, оголват флангами от тази страна. Смятат се за умни, разбираш ли. За разлика от хуст, държат на привилегията да избират. И да се късат сърца сред тях, не могат да обърнат този прилив, тази вълна назад към морето на бъдещето. Отидоха си Вранек. Една лъжа оголена. Все едно, консортът ще вземе своите домашни мечове и ще тръгне да те посрещне. Този сблъсък се оказва шок, защото никой друг войник не е толкова обучен или толкова яростен. Старецът се наведе към Вранек, очите му бяха обезумели. Той нямаше избор, разбираш ли. Трябва да разбираш, нали? Кажи ми, че разбираш. Той нямаше избор. Нито първият син. Те са еднакви, огледала на честа. Постави две войничета от двете страни на канавката, едно срещу друго. Тъй, ето така. Запомни какво виждаш тук, Вранек. Никоя скулптура няма да ги предаде в тази поза. Никой художник няма да покаже образите им в този ден. Никаква боя, казвам, нито мрамор, нито бронз, никаква песен, никаква поема, която да запечата този момент. Нищо, мой приятелю, нищо освен теб и мен. Техните погледи се срещат и те приемат другия, а сега влизат в битката, за да се помирят с провал. Захлипа и забърса ядосано сълзите си. Ще хвърлите ли костите, милорд? Какво? Не, няма нужда. Страхливци и герои, мъдрите и глупците, червената кал ги взима всички. Все едно. Веднъж се натъкнах на един заек, хванал се в клопка. Бореше се. Опитваше се да изкочи, отново и отново. А когато клекнах до него, видях как усилията му бяха оголили кожата от глезена му, чак до самата кост. А като погледнах в очите му, видях нещо. Истина. Страданието, приятелю, не е изключително за хората. Страданието е език, познат и споделен от всички същества, които живеят. Битката оголва всичко, докато остане само страданието. Дори триумфалният вик издава ехото на онова, което е изгубено. Облегчението идва в сълзи, които да отвърнат на всяка скръп. Живите оплакват късмета си, а мъртвите проклинат своя. Да оцелеш означава да залиташ в неверие и да виждаш пред себе си живот, прекаран в бягство от този миг, от спомена за този ден и други като него. Бягаш, приятелю. Всеки ветеран бяга, още и още, до сетния си ден. Затисна очите си с ръце и почна да даре челото си. О, богове, кой смее да се изправи пред трагедията на това? Оцелелите, които трябва да живеят с тази. Тази загуба. Вренек загледа как лордът смъкна ръцете си от лицето си и започна да събаря войниците си, бавно, един по един, без да хвърля ашиците, без нито един триумфален вик. И Вренек вече също плачеше, макар да не беше сигурен защо. Построй именията си, заломоти старият лорд. Разчисти земята. Засей нивите си. Пусни стадата си. В любимите си стаи внеси най-прекрасните мебели, най-красивите гублени, Дебели килими на пода, дърва за камината, смях на играещи деца и устни на майчината град. Поети и мене стрели за гости, пирове за покани, богатство за показване. Докато посред нощ, пред гаснещите въглени, бягаш за тучите си. Бягаш и бягаш, вечно и вечно. Събори още един войник в калта. Съжали победителите, Вранек. Спечелвайки, те загубиха всичко. Убивайки, предадоха собствения си живот. Във всичко, което спечелиха, те убиха любовта, единственото нещо, заради което си струва да се бориш. Аз се боря за любов, прошепна Вранек. Искам да кажа за джиния, която те нараниха. Лордът примига към него, намръщи се и каза: Остави копието си. Бягай при нея. Върни и онова, което е изгубила. Но... Как? Отмъщението свива сърцето, Вренек. Не е достоен път. Вренек избърса сълзите си и огледа нападалите войничета. Свърши се, прошепна лордът. Сви и знамето. Дракона се избягал. Домашните му мечове са посечени до един. Той плаче от гняв и тъмнината го поглъща. Хуст, скъпите на сърцето ми хуст, почти половината си отидоха. Един страхливец излезе напред, видяло голения фланг и неизбежната касапница. Събра приятелите си каторжници и с необикновена сила на духа ги поведе в отстъпление. Мнозина, които щяха да умрат, сега са живи, благодарение на него. Торас Редон, ах, моята мила Торас, не мога да кажа съдбата й. Не смея. Войниците поети още са живи. Първият син ще се радва да научи това, сигурен съм. Те се биха добре, както се очакваше, а сега, останали без коне, крачат с приятелите си хуст. Оръжията са прибрани, желязото мълчи, ближат раните си и се гледат едни други. От ритуала е, разбираш ли, онзи ужасен ритуал. Той от недобродетелите до една. Чест, почтеност, вярност, дълг, край на всичко това. Нито един войник сред тях не може да намери отеха в лъжите, които ще си казват. Онези толкова нужни лъжи, които пазят мъжете и жените да не загубят разсъдъка си. Моите бедни хуст. Не разбирам, каза Вранек. Всеки войник сега е изправен пред истината, отвътре и отвън. Милорд, каква е истина? Само тази, за всичко, което са сторили, няма извинени. Никакво. Оправданието не забулва нито едно деяние. Нищо не остава, нищо не се скрива. Заблудата е невъзможна. Те отнеха живот. Не просто в тази битка, а във всички битки, които са водили. Онези, които ги пратиха в мините, онези, които раниха толкова много, онези, които накараха толкова много хора, любими хора, да страдат заради това, което са направили. За това скърбеше желязото, разбираш ли? То знаеше какво предстои. Наведе се отново напред, с широко отворени очи. Вземи един мъж или жена, смъкни от тях лъжите, които си казват, докато останат голи пред себе си, с душите им напълно открити. И тогава направи ги войници. Кажи им да убиват. Разбираш ли? Никаква броня не може да ги защити. Никой меч не може да бъде друго, освен това, което е наострено желязо, което краде живот. Сега, добави той схриплив шепот, виж ги как излизат от полето на битката. Виж лицата им там под шлемовете. Виж очите им. Казвам ти, Вренек, не можеш да си представиш страданието, изписано там. Не можеш. Нито аз мога. И все пак, все пак го виждам. Виждам го седяха смълчани и неподвижни, макар че вълни от болка разтърсваха стареца и лицето му се гърчеше. Вренек извърна очи от страданието му. Огледа оловните войничета, нападали в калта. Чуваше сякаш в ума си риданията на ранените и умиращите. Виждаше войници, залитащи замаяни от бойното поле, и точно както го беше описал старият лорд, имаше нещо разбито в очите им. А някъде другаде да други викаха в плах, триумф Сякаш всеки от тях бе попаднал в капана да прави нещо, което мислеха, че трябва. При онази радост, при онова удовлетворение. Но старецът бе споменал за облегчение. Чудото от него и тръпнещото неверие, че си оцелял по късмет, който е поразил толкова много други. Спомни си на ново собствения си провал, когато лежеше на земята край имението, свит на кълбо около раните в тялото си. Тъжното беше, Знаеше вече той, че умиращите все още имат неща, които да направят, неща, които да кажат. Умиращите все още имат лица, които искат да погледнат за сетен път. Радости, към които искат да посегнат и да се вкопчат в тях. Умиращите копнеят за всичките прегръдки, които никога вече няма да ги намерят, и техният свят е свят на скръп. Стори му се, че чува скръпта на мечовете на хуст, стенещите шлемове и воя на ризниците. Съпътстваха всеки войник на хуст, докато бойците се изнизваха от долината в раздрани разпокъсани редици. Много от тях крепяха ранените си другари. Желязото даваше глас на умората и на всички неща, изгубени в този ден. За миг волята му да продължи се разколеба. Когато възрастните залитаха толкова лошо, какъв бе смисълът да ги гледа? Вренек, той погледна стария лорд и видя, че едната страна на лицето му се е смъкнала, като издърпана надолу от невидими ръце. И гласът му беше някак завален. Милорд, какво ви е на лицето? Маската. Счупена. Слушай. Милорд, старецът се смъкна на една страна, дясната му ръка увисна уморено. Хайде върви. Щом трябва. Иди на своята битка. Кажи им. На кого да кажа? Какво? Моите хуст. Кажи им. Съжалявам. Да им каже, че съжалявате. За какво съжалявате? Вренек взе копието си. Дръжката следената кора по нея опари дланта му, но щом стисна здраво, ледът се стопи. Лордът залитна на страни, по-близо до своята редица уловни войничета. Помъчи се с напрегнато лице да посегне с лявата си ръка. Все още здравата към играчките. После помете с нея и ги събори. Отпусна се на една страна с глава на ръката си, готов сякаш да заспи. Когато отвори очи, лявото беше червено и течеше. Съжалявам, прошепна той. Всичко свърши. Всичко свърши. И заспа, вренек се поколеба. После остави копието. Прекрачи канавката, смъкна промазаното си с восък на метало, онова, което му бе дал самият лорд Аномандър и загърна лорда с него. Вятърът задра с ногти през ризата му. Той потрепери, взе копието и вдървено се върна на пътя, сред гмеща от призраци, които все още крачеха по него. Задържа се отстрани, за да не минава през толкова много от тях, а когато забърза, студът си отиде. 26. Когато първите блясъци на магия огряха небето на изток, историкът Райс Херат избяга от покрива на кулата затича по спиралните стъпала надолу, забързано, замайващо спускане. Щом стъпи на главното ниво на цитаделата, мина по малко използвани проходи и коридори, без да срещне никого, а след това продължи надолу, докато се озова в сводестата зала, затрупана с очукани статуи от миналото и забравени портрети. Подмина с безразличие бронзовата ужасия на ръмжащите хрътки, която толкова го бе изтързала последния път, когато влезе тук и се запъти към струпаните пана. Някой добросъвестен чиновник беше поставил етикети на всяко руло и беше изписал името и какво е известно за всяко изделие, наред с нещо като пореден номер. И да пазеха архивите на цитаделата някакъв главен списък, Херат не знаеше нищо за него. Клекна и заоглежда изкожените етикети на краищата на рулата, като присвиваше очи, мастилото на места беше избеляло до неузнаваемост най-сетне намери каквото търсеше. Смъка издърпа ролото от купчината, при което много от другите се изхлъзнаха, разпиляха се и се развиха на пода. Очите го засмадяха от прахта и носът му потече. По-скоро усети, отколкото видя пърхащите около него молци. Разви плячката си на пода. Фенери вече не бяха нужни. Тъмнината не можеше да скрие нищо. Толкова по-жалко изправи се и загледа огромната извезена сцена в тъканта. Битката на бурята във века на основаването, неизвестен автор. За последен път беше видял този гоблен преди повече от 30 години и едва помнеше историята му. Вероятно го бяха намерили в някой килер при някое от многото подновявания на стай. Необходими, понеже обитателите на цитаделата вечно нарастваха с нови послушници, жреци и жрици. Или на стена в някоя отдавна запечатана стая, наново отворена. Подробностите едва ли бяха важни за главието. Още по-малко. Каква битка? Каква буря? Какъв век на основаване? Огледа гъмжилото от фигури по обруления от ветрове пейзаж. Рояците летящи дракони, раздиращи тъмните облаци, надвиснали ниско над бойното поле. Очите му се присвиха към билата от двете страни, където стояха съперниците командири на двете армии. Едната фигура висока и воинствена, беше зацапана с нещо черно или пък тъканта беше оваглена, все едно нещо зачернеше въздуха около нея. На времето го беше помислил просто за повреда, плъзнала гнища, плесен може би, или пък за опушена от факла. Но сега, щом се вгледа по-внимателно, видя, че самите нишки са черни. Това е той, Драконас. Шлемът скрива лицето му, но стойката му го издава. Това и тъмнината, като пушек. Видях го днес, докато крачеше през Терондай. Безната да ни вземе, какво сме направили. Нечий глас проговори зад него. Търсих те на кулата. Херат затвори очи, без да се обърне към нея. Но си ме проследила до тук. Докладваха ми за преминаването ти, отговори Емрал Неар. Това е моят храм, все пак. Да. Историкът отвори очи и погледът му се върна на паното, разгънато на пода пред него. Има чест, а има и глупост. Какво искаш да кажеш? Той все още не извръщаше лице към нея. Ако в хода на своя живот се озоваваме на същото място, отново и отново, в какъв урок не сме се вслушали? Що за упорит идиотизъм е неуязвим за каквото и да било самонаблюдение, каквато и да била способност да се мисли и разсъждава. Как става така, върховна жрице, че един единствен мъж или жена може така горчиво да съответства на историята на цял народ? След дълго мълчание тя се приближи и застана до него. Очите му бяха впити в паното. Драконас, каза Херат, е правил това преди. Виждаш ли го? Това кръгче мрак, което носи като на метало или криле. Виждаш ли жената до него? Коя е тя? Чуде се. Кой забравен предшественик е имал неговите дарове, само за да изчезне от памета? Това е само петно, каза тя. Въображението ти е надвито от истината, каза той е рязко. Заслепявай се, ако трябва. Най-сетне започвам да разбирам. Какво? Какво има за разбиране? Историко. Направихме каквото трябваше. Не. Мислят, че се провалихме. Какво искаш да кажеш? Видяхме Драконас, Скеларас по петите. Тръгваха към долината Тарас. Да, за да може Драконас да си върне домашните мечове. Но той няма да ги върне, каза Херат. Не може. Не разбираш ли? Това е негова битка. Било е неговата война от самото начало. Ние просто не го осъзнахме. Говориш глупости. Сопна се Ланеар. Лиосан носи вината. И легионът на Урусандер. Хун Раал. Провалът намира безброй оправдания, върховна жрице и всяко е като капан. Всяко може да те хване в клопката да повярваш, че моментът е бил уникален. И човек се заблуждава, като се съсредоточава върху подробностите, вместо върху самия провал. По този начин провалите избояват безконтролно и безпрепятствено, и ние не осъзнаваме онова, което е общо за всички тях. А то е, той свира мене. Лицето в огледалото. Чу как секна дъхът да ти, но продължи безпощадно. Това е едно жалко прозрение, върховна жрице. И не сме сами в своите. Грешки в преценката. Драконас и неговият начин да обича. Мислил съм много пъти че неговият начин да обича се превръща в начин да се воюва. Наречи го глупак, много лесно е. Но дори тогава, Емрал, задели за този човек миг за жал. Той трябваше да е единствената ни жертва, Херат. Настроихме Силха срещу него и това, което беше направено, беше просто необходимото. Махна пренебрежително кампаното. Това не означава нищо, той е просто клопка за страховете ти и превъзбуденото ти въображение. Отдръпна се и заяви: Ще те оставя да се бориш в нишките й. Трябва да продължа приготовленията си за пристигането на моята двойничка Лиосан. Той не виждаше смисъл да отговаря и само се вслуша в заглъхващите й стъпки. Ах, Драконас! Горкият подведен мъж. Всичката онази сила, всичките онези години. Колко хиляди! А ти все още залиташ. Ръцете ти са затрупани с дарове, думите ти, завинаги безжизнени в настойчивата си молба. Може би твоите затанай са били твърде малко, по-скоро голямо семейство, отколкото загадъчни, бъдещи възхищения чужденци. Може би сте се познавали твърде добре. Или може би, Драконас, твоят провал е бил и е личен, вписан дълбоко в твоите кости и кръв, в онова сърце твърде щедро, твърде натежало с всичко което е готово да даде и твърде остремено да дава, за да получи нещо в замяна. Да превърнеш щедростта в оръжие. Ах, нищо не разбираш, нищичко, нали? Прецени приятелите си, добри човече, толкова малко на брой, толкова предпазливи. Малцина биха могли да отвърнат на твоята щедрост. От всички тях само Аномандър би могъл да стане равен на теб, но и той малко странно омалуважава тайните ти. Все пак, чудя се дали подозира. Херат можеше почти да ги види там, над долината Тарас. Как, зачуди се той, щеше да се разиграе онзи съдбовен разговор. Напрегнат, като при мъже, за които дела и жестове означават повече от всякакви думи. Среща на погледи, разпознаване на намерения, а след това, накрая, простото кимване, предвещаващо трагичната загуба на всичко, което предстои. Трябва ли да напише за тази среща? Не съм ли историкът, затвореният в клетката свидетел за трешетките, потръпващ от лудия свят навън? Виждам падаща лапавица от намръщено небе, притъмнял зимен следобед, само с намек за идващата буря. Виждам как лорд Аномандър извръща замислено взор от далечните вражески редици, или може би се обръща след страховитата магия и лицето му е изкривено от скръп. Не, Нека се закачим над месото от тази битка, преди плата да изтине. Да надвиснем и да завъртим небрежен поглед. Виж драконът слиза от запахтян кон. Капитан Келарас е зад него, почти се слива с фона, нашият самотен свидетел, увързан в нишки. Малко други присъстват, никой с дързостта да се доближи, за да чуе какво говорят двамата мъже. Само капитанът, лице от черни нишки, избелели от отминаващите векове. Името му ще бъде забравено, ролята му – премълчана. Като армиите, които предстои да се сблъскат, той и те са само бележки под линия, сведени до изречение или две, или някое ритмично слово от подредени фрази, което да очертае битката, времето на треска, рухването на колене, изчезването след това. Но той гледа как двамата се поздравяват един друг. Те са приятели в края на краищата и има много, което всеки от тях да разпознае, щом се погледнат един друг. Бъдещето няма да може да проумее това. Битка за обичта на една жена, да, резюмирано така е съвсем просто. В края на краищата важни ли са мотивите? Делото е важно. Любовник на едната страна, осиновен син на другата. И все пак нищо от думите, които си разменят, не казва това. Всъщност, знам достатъчно, за да твърдя, че такива понятия изобщо не им хрумват. Не този път, нито никога. Консорт, лорд Аномандър, отвръща дракона си и кимва почтително, съвсем леко. Жестът е съвсем сдържан и все пак Аномандър повдига вежди. Уважението, което изпитват един към друг, винаги предшества такива официални жестове. Аномандър е безразличен към своята благородна кръв. Драконас знае това и знае също, че това не е просто преструвка от страна на първия син на Тамата. И че Аномандър всъщност не омаловажава привилегията. Той просто пренебрегва всичките тези превзетости и преструвки. Точно за това тези двама мъже са приятели. Но сега, тук, нещо се е променило. Виждам, милорд, продължава Драконас, че моите домашни мечове са поставени на вашия източен фланг вижда Майвис в готовност, понесъл маската на войната. Но Аномандър не знае нищо за връщането на консорта на света, нито за сделките, сключени между него и Силхас Руин. Да, Драконас. Те представляват изключително могъщи умрук, както легионът на Орусандър скоро ще открие. А празнината между тях и легиона Хуст се държи от Силхас Руин и моите домашни мечове. При тези думи Драконас се обръща и впива поглед към далечния западен фланг, където вълнение раздвижва редиците на знатните. Лицето му се напряга, но само за миг и погледът му отново се връща на Аномандър. Милорд, вашият брат дойде при мен като командир на този ден. Погледът на Аномандър става по-остър. Извадил съм меча си, отвръща той. Заел съм подобаващото ми място. Следователно, милорд, и аз трябва да заема своето. Между двамата мъже настъпва мълчание. Толкова просто. Консортът потегля, за да поеме командването на своите домашни мечове, силно на източния фланг на Аномандър. Събраните благородници се разпръсват в показна ярост. Уязвен от оскърблението, западният фланг се разпада. Части се обръщат крагом, оттеглят се, крачат назад възмутено. И отведнъж изходът на битката вече е несъмнен. Райс Херът извърна очи от паното. Вдигна глава като отдавник, който се бори да изплува на повърхността и се огледа. Бронзови и мраморни статуи го обкръжаваха, цветовете им, врязах контраст. Велики водачи, героични войници, дори няколко учени и висши сановници. Никакъв ред нямаше в това гъмжило и докато ги оглеждаше, Херат чуваше в ума си усилващия се грохот на битка. Сред размитите сенки на залата, въображението му оживи всяка статуя, щом оръжията се извадиха, щом избиването започна, вдиша рязко. Врявата затихна и всички фигури замръзнаха. Магията бе развихрена. И в същото време обесилена, станала безполезна, щом светлината се вкопчи в смъртна схватка с мрака всяка друга възможност избягва необходимостта от какъвто и да било знаменателен миг. Аномандър, Драконас, Келарас, всички те, разбити от пъклената магия. И Хунраал крачи през поле, превърнато в косница. Дори победният легион е смълчан, ужасе, на откасапницата. Не! Нека оставим магията на страна. Всяко оръжие ще бъде посрещнато от меч или щит, Страх и упорство, провал и триумф, окаяният танц се изиграва до край. Но дори това все още предстои. Върни ни при Драконас и Аномандър. Жреците са отвърнали на Хумраал. Нищо не се е променило. Презира магията, казва първият син стих, колеблив глас. Това ли ни чака? Нима хумрал и тези като него ще превърнат битката в пародия. Лорд Драконас хвърля поглед към Келарас изражението му е неразгадаемо. Тръгва и застава до Аномандър. Кела разподкарва коня си по-близо до двамата. Двамата лордове гледат към долината, където лапавица се трупа на ивици сиво-бяло по разбитото дъно. Тук там все още се вдига пара или дим от разровената земя. Дракона спроговаря. Ще ми откажеш ли, приятелю? Не сме ли се сражавали рамо до рамо преди? Аномандър като че ли трепва за миг, преди да се обърне към консорта. Търсиш позволението ми ли, Драконас? Защо? Ако ми заповядаш да се оттегля, ще го направя. Но ме разбери, Аномандър. Ще си взема Айвис и моите домашни мечове. Готов си да разбиеш сърцето му, значи. Драконас присвива очи към Айвис в далечината, където той е начало на своята конна част. И погледът му е впит в неговия лорд, сякаш само очаква призива. Разбирам. Треската го е обзела. Не би трябвало да съм изненадан от това. Аномандър кимва. Легионът на Урусандер се подготвя да настъпи. Оглежда вражеските редици, а след това задава един съдбоносен въпрос. Как е майката Ма? с като че ли трепва от простия въпрос на Аномандър. Тя отказва присъствието ми. Боя се, че знае какво мисля и че онова, което е между нас, вече е наранено. Фатално ли? Не мога да кажа. Би ли искал да е така? Аномандър поклаща глава. Не, никога това, Драконас. Няколко мига изтичат, докато двете армии се колебаят. Докато небето губи волята си и ледения дъжд замира и странна, уморена тишина завладява сумръка. После Драконас казва. Мога да го поправя. Нещо преминава по лицето на Аномандър, все едно, че току-що е понесъл Шамар, но той кимва бавно и казва: Драконас, трябва да почета тази твоя любов, този твой кураж». Ще го поправя, казва отново Драконас. Поемете командването на своя фланг тогава, Сър Айвис и Силха Сроин ви чакат. Ще водя моите домашни мечове, казва Драконас. Твоите оставям на твоя брат, разбира се, както желаеш. Аномандър. Да, няма да отстъпим. Да, Драконас, не очаквам. Тя ще види това, нали? Аномандър не отговаря. Драконас прокарва ръка по лицето си и добавя. Остава проблемът с твоя брат, Силхас Руин. Драконас, тръгнах насам, приятелю, чудейки се дали си присвоил моите домашни мечове. Дали просто си ми ги отнел? А, разбирам. А ако бях ще говоря с Айвис по въпроса. Аномандър, предпочетох да вярвам, че не си. Благодаря ти, отговаря Аномандър. Твоят брат. По-късно, може би, заявява Аномандър с особено категоричен тон. Драконас поглежда приятеля си с изражение твърде близко до примирението, а после отива при коня си. Яхва го и препусва към левия фланг, за да поеме командването на Айвис и своите домашни мечове. Райс Херат примига и избърса очите си. Беше най-кратката възможна пауза и ето, че грохотът на битката се върна, дразнещото разногласие на почернял бронз и избелял мрамор, статуите пленени в своята безнадежна война. Самата плът предава бронята и бушуващите мечове на хуст. Затворници, престъпници, умиращи в името на цивилизация, която ги е отхвърлила. Твърде непригодени, за да живеят. Сега умират с десетки. Айви спада, биейки се за своя лорд. Силхас, руин бесне и плаче, докато се че с си всички дръзнали да се доближат. Лорд Аномандър стои плувнал в кръв. Исякале пространство около себе си и вижда най-сетне неизбежния край на тази касапница. Изгазва от бойното поле и скачва се по разкаления склон. И стига до знамето на Тайст Анди, държи го един младеж. Лордът взима високия прът от ръката на момчето. А Драконас никъде не се вижда. Тялото му никога няма да бъде намерено. Не е лесно да се убие затанай. Херат вдигна ръце към очите си, хвърли ужасната гледка в благословената тъмнина. И ние направихме това. Емрал и аз. Безната да ни вземе. Знамето се килна и се люшна надолу. Свърши. Всичко свърши и стена и тръгна залитайки през залата, блъскаше се в статуи, очите му все още бяха покрити от проклетите длани. Падаше и трескаво ставаше. Объркан, насинен, разранен, вървеше сред извисяващите се фигури. И се изгуби, бяха го обкръжили. С ръце, зацапани със собствената му кръв, се пресягаха към него. Той изкрещя, хвърли се напред и залитна. Залата отекна от виковете му и хиляди гласове завиха от болка и скръп. Всичко в името на един мъж. Тя ще те види веднага. Върховната жрица Емрал Ланеар трепна и вдигна очи към таная на прага. Всмукна нова порция дим, напълни дробовете си и усети познатата захапка, шока, притъпен до смътна наслада. Намръщи се на грамадния брадат мъж и поклати глава. Съжалявам, кой ще ме види веднага. Почти свенливо-гризин, Фарл пристъпи в стаята. Майката ма, твоята богиня. Свира мене и добави. Раненото сърце се свива, все едно свиваш и умрук. Тя ще те види сега и ти на свой ред ще я видиш. От тъмнината, проявление от плът, кръв и, навярно, сълзи. Ланяри из духа, облак, дим и сумтя. Малко е късно за това. Такива неща не минават бързо върховна жрице, дори за богиня. След малко Ланеар се надигна от стола си. Дошла ли е вест от Тарнс? Още не. Тя видя колебанието му и кривна глава. Кажи ми, ти несъмнено имаш свой начин и да. Виждаш разни неща. Той въздъхна. Лорд Аномандър е свил знамето. Битката е свършила. Лиосън се приближават към града, триумфално. Мнозина са мъртви. Можеше да е и по-лошо. Тя седна отново, краката й бяха останали без сила и посегна с разтрепера на ръка към Наргилето. А! Драконас. Заминал! Не е мъртъв! Гризин фарал извърна поглед. Заминал, мисля, е по-добра дума. Майката ма знае ли това? Знаела го е от доста време, да. Ланеар издуха облак дим и изгледа затаная през булото от къдраща се белота. И сега тя ще види своята върховна жрица. Да, защо? Допускам, отвърна той колебливо, че трябва да се направят някои приготовления. За бракосъчетание. След малко тя стана отново и заоправя халата си. Води, а затанай! Хирург Прок се подпря на перваза на прозореца и с дланта на дясната си ръка разтопи леда по тънкото леко грапаво стъкло. Флагът на кулата е спуснат, каза след малко. Поражение. Капитулация. Окупация. Но пък. Добави, щом се изправи и се обърна към сорка. Те са чужденци, само по обичай и скоро това ще избледне. Предвиждам смесване в бъдеще и не мога да не се зачудя, що за потомство ще роди такъв съюз. Вдигна шишенцето си и отпи глътка спирт. Сорка отида до един плюшен стол и седна тежко на него. Внимавай с факлата, да не ти се подпали дъхът. Да и да са огън, думите ми, пламъкът е малък. Тя взе едно шило и започна да чисти лулата си. Прок погледна към вратата, през която Лейди Сандалът и дъщеря и бяха излезли преди малко, тръгнали за онази съдбовна среща с Синай. Чул беше, че в цитаделата има двама заложници. Единият, момиче, почти подивяло от занемареност. Орфантал беше другият. Незаконният син на сандалат. Много съм пиян, призна той. Но предложеното и стръпнало облегчение се оказва фарс за усещането. Сърцето ми все още се къса, но само чувам смътно приглушен хлип. Такъв е съмнителният дар на пиенето. Познаваш ли със сигурност сигнала на флаговете, прок? Той кимна. Заради престъпленията ми. Някъде на изток знамето се е смъкнало. Защитниците на майката ма са разбити. Свираме не. Победа и поражение. Двете състояния са замръзнали във времето. Моментът е избоял, но светът бързо вехне. Видял си твърде много битки, отбеляза Сорка. Да, но трябва да те уверя, че и една е твърде много. Тя разпали лулата си. Е, а сега? Сватба. Прок кимна. Тържество, твърде тържествено. Твърде фалшиво. Виждам съпруг и съпруга, застанали в кръг от върхове на мечове. Ще се усмихнат ли те сега? Ще стиснат ли ръце? Наистина ли троновете ще са един до друг? Трон на зала наполовина обагрена в светлина, наполовина потънала в мрак. Пиенето отслабва силата на въображението ми, както винаги, което смятам за благослов. Любопитството ти притъпено ли е? Не притъпено. Просто студено и безжизнено. А ти? Ще е неловко, каза тя, след като помисли малко. Притеснени свидетели ще се мъчат да намерят точните думи, ще се напрягат да докарат нужните усмивки и да изрекат поздравленията. Церемонията прави усилия, но се проваля накрая. Аз поне се радвам, че ще избегна поканата. Той се усмихна тъжно. На нас, от простолюдието, ни е спестена церемонията. Макар да допускам, че предстои известна публична демонстрация. Тези символи са необходими, макар и само за да облегчат тревогите ни. Умът на Лейди Сандалът е разтревожен, каза Сорка, забила очи в чашката на Лулата си. Травмата е тежка, отвърна прок. Умът ти трябва да се дистанцира, да се отдръпне някъде. Може би в детски спомен, разсъди той, в някое обежище. Тя не е дете, докторе. Да, не, нещо обаче се е изкривило в душата й. А боиш ли се за детето? Той я погледна рязко. Кое от двете? Сорка извърна очи. После изведнъж заговори отново, макар тонът и да беше сдържан. Как са сметките? Чудя се. Моля. Кои сметки? Тя се намръщи. Кой умря, имам предвид. Лорд Аномандър. Капитан Айвис. А самият лорд Драконас. След като той не отвърна, тя продължи. Харесва ми порталният сержант и Алат. Толкова искрен, не мислиш ли? И загрижен за дамата и за момичето. Надявам се да е жив. До това се свежда, нали? Административни проблеми вече, чиновниците и писарите излизат от сенчестите ниши. Кой какво взима, кой плаща, на кого се плаща. Писма, изпратени до семейства в провинцията, със съжалителен тон, но вдъхващи трайна гордост от онези, които пожертваха своя живот в защитата на каквото е там. Тя го изгледа през облака дим. Не харесваш такива като мен, нали? Той свира мене. Нуждата от организация изисква внимание, след като прахта олегне или, в този случай, след като кръвта попие в кълта. Дали не харесвам чиновниците, които са толкова съдбовно важни за жизнеността на цивилизацията. Въздъхна. Вероятно. Стържещи пара вместо познати лица, колони и списъци вместо мечти и страсти. Святото чудо на живота, сведено до бележки. От какво се отказваме, сорка, с тази нужда да организираме, категоризираме, резюмираме? Признавам, отвърна тя. Моята задача е бездушна, задача – изискваща бездушие, задача, гарантираща душевно поражение. Не можеш да си представиш, хирург Прок, бавната смърт на душата в повтарящото се потръпване на една ръка. Прок я изгледа продължително, а после се приближи, пресегна се и хвана ръката й. Тя вдигна очи към него и се усмихна съкрушено. «Здравей, мамо!» – каза Орфантал и стана от пейката. «Това тя ли е?» «Моята сестра», Сандалът стоеше до вратата, хванала ръката на момиченцето. Момиченце с катранено черна коса и блеснали очи. Очите й бяха впити в сина й. чудеше се какво в него толкова я плаши. Твърдостта на сериозния му поглед сякаш изцеждаше цялата й увереност и тя изпитваше непреодолимо желание да се унизи пред него, като потърси прошка. Той пристъпи към тях и се усмихна на корлат. Аз съм Орфантал, каза й. Твоят брат. Ще се грижа за теб. Вдигна очи към сандалът. Не е ли така, майко? Тя поклати глава. Оживели кошмари бяха започнали да я мъчат. Нещо се раздвижваше вътре, всички жестоки ръбове и жилещ укор, сякаш някаква част от нея бе надвиснала отгоре и шепнеше множество неприятни истини. Ти не беше достатъчно добра с нито едно от тях. Децата, които той измъкна от теб, един провал след друг. Той ги избута през. Поклати глава. Той беше Бог, отвърна на другото си аз. Той избра мен. Мен, майко, не, каза сандалат. Тя ще се грижи за теб и ще те защитава, не обратното. Дори това да отнеме живота й, Орфантал, тя ще защитава моето съвършено, красиво дете. Помълча. Може не винаги да ме има, разбираш ли? Може да се наложи отново да замина. Издърпа ръката си от ръката на Корлат и това се оказа по-лесно, отколкото очакваше. Вземи я е сега, каза на Орфантал. Аз отивам в стаята си. Стаята ти. Живяла съм в цитаделата преди, знаеш. Грубият ти отговор накара и двете деца да трепнат и Корлат забърза към Орфантал, а той я прегърна и я вдигна. Сандалът видя как малките пухкави ръце на корлът стиснаха си на и през врата. Да, така е по-добре. Изобщо не те бях предвиждала, Орфантал. Всичко беше грешка. Но сега разбирам. Имаше причина в края на краищата. Причина да те има. Ти си от значение, но тя не е. Вече я обичам, каза Орфантал. Тя ще те надрасне. Знам и ще те защитава винаги. Скоро. Каза той, ще бъда като нея им по-малък брат. Има я кръвта на Затанай в нея. Не, на Бог. Той кривна глава. Бог, орфантал, който очаква разни неща от теб, също като мен. Този Бог трябва да разбереш това. Този Бог няма търпение. Той презира слабостта. Ако сме слаби, той ще ни нарани. Кажи ми, че разбираш. Разбирам. Добре. Съндалът тръгна към вратата. Имам си място, където да се скрие. Безопасно. Отивам там и заключвам вратата. Да, довиждане, мамо. Тя спря и го погледна през рамо. Когато всичко пламне, ела и ме намери. В кулата той кимна отново. Доволна, въпреки тръпката на паника зад мислите й, тя излезе. В коридора за миг спря. Цитаделата. У дома съм, усмихна се и тръгна към кулата и тайната си стая. Дълг е за онзи, който се е провалил в защитата на каквото и да било, да спре, да коленичи в прахта и да помисли, след като толкова много е било изгубено, за малкото, което остава. Гризин Фарл имаше много опит с това скромно обещетение. В края на крайщата, ако човек може да си поеме дъх, то не всичко е изгубено. Ако човек може да намери някакъв остатък от надежда, тогава болката от скръпта е само преходна и бремето, което предстои, ще намери рамене, способни да го удържат. Но малко от тези баналности можеха да намалят острата болка от загубата, а твърде често те можеше да бъдат вдигнати като прегради срещу изпитването на каквото и да било. Най-малкото, напомни си той, а затъна и не, не се бяха сблъскали в долината Тарнс, макар да беше на косъм. Нито драконите се бяха проявили в буря от хаос, примирени само да гледат от завихрените облаци горе. Развихрената магия на бойното поле беше скромна, общо взето, но дори това откритие си имаше цена. В крайна сметка един мъж беше мъртъв. «Нищо ли нямаш да ми кажеш?» Попита го емрал Ланяр, щом спряха колебливо до вратата към залата на нощта. «Какво желаеш да ти кажа?» Бил си в нейно присъствие, а за Танай? Тя! Примирена ли е с това, което трябва да бъде? Грезин Фарл се намръщи. Тя признава необходимостта. Разбира стойността на символа, т.е. Льосън вече съществуват. Тайстите попадат в светлина или в мрак. Начинът, по който двете се умяват да съществуват заедно. Тук, на едно място, те първа ще се види. Това беше гражданска война, отсечела Неар. Никой не е канил нова религия в бъркотията. Но тук може би греша. Твоята сестра ни докара ли осън? Кажи ми, Гризин Фарол, докъде възнамерявате да доведете това? Да доведем какво? Вашата манипулация над тайстите. Или сега ще отстъпите, отричайки вината си за пролятата кръв, отричането е загуба на време, върховна жрице. И, уви, отстъпване няма всъщност е точно обратното. Ние сме привлечени. Тя примига. И кой е отговорен за това? Той извърна очи и неволно се загледа във вратата от черно дърво пред тях, тази резбована преграда, все още непреодоляна. Не кой, върховна жрице. По-скоро. Какво? Добре, тогава какво е отговорно за този ваш внезапен интерес към нас? Ние сме, бедни от към по-фините чувства, едно разбулване на всичко, което е уязвимо в едно смъртно сърце, ни привлича като нощни пеперуди към пламък. Може би търсим някое случайно стопляне на душата. Или любопитството ни е по-скоро клинично. Може би вие просто разбуждате забравени апетити. Нашите естества не са нещо единно, върховна жрице. Всекия затана е уникален. Свираме не. Дошли сме, за да видим разбиването на едно сърце, понесе нарастващия ужас в очите й, без да предложи защита. След миг, с внезапен жест, тя отвори вратата и прекрачи в залата на нощта. Тронът на мрака ги очакваше. Жената, седяща на него, беше безизразна. Очите й, ясни и студени, когато се впиха в Емрал -Анеар. Върховната жрица коленичи с наведена глава и прошепна. Майко, стани! Погледни ме! Гласът бе равнодушен. Емрал Ланеар се изправи. Майката ма продължи. Гризин Фарл, остави ни сами. Както желаете. Върховна жрице, ще ви изчакам в коридора. Обърна се, излезе и затвори вратата. Майко, лорд Аномандър, не е твоя грижа, прекъсна я богинята. Ще поставиш два стола с високи гърбове в старата тронна зала. Вярвам, че подиумът е достатъчно широк, за да ги побере. Единият ще е от черно дърво, другият от костено бяло. Пред белия стол ще поставите параван с отвор. Пред моя стол – празен мангал, почернен отвътре и отвън. Също така пред всеки стол ще сложите ножница за скиптър. Координирай тези подробности с върховна жрица Синтара. Лорд Урусандър и аз ще поемем върху себе си авторитета на този съюз, в името на кралството. Ти и Синтара ще присъствате и ще свидетелствате. За самата церемония никой друг няма да присъства. Едно официално обявяване след това ще е единственото публично признаване на брака. Ще последват три дни празненства. Всички велики и малки домове ще проявят свободно своята щедрост. Емрал Ланеар слушаше тези указания, поднесени с пълна липса на топлина, и гледаше лице, лишено от всякакво чувство беше по-добре, отколкото бе очаквала. Лорд Урусандер води легиона си към града, майко. Колко скоро желаете да се извърши тази част на церемония? Колкото може по-скоро. Уведоми лорд Аномандър, че благородниците трябва да бъдат събрани. Очаква се лорд Урусандер да пожелая репарации в полза на своите войници, макар да е вероятно той да делегира в това отношение. Великите домове трябва да отстъпят земя богатство и работна ръка, но това са проблеми на администриране и, предполага се, договаряне. Не поднася и никакви подробности на вниманието ми, малко ме интересува как ще бъде разпределен трупът. А по въпросите на вярата, майко, богинята сякаш потръпна от въпроса. Предложих на всички ви празен съд или така си го представихте. Бях свидетелка, следователно, на различните ви начини да го пълните. Но онова, което бе скрито вътре, сега е подменено и вече, може би, трябва да бъде смятано за мъртво. Вдигна тънката си ръка. Нетърпеливи ли сте за списък от забрани? За стриктни предписания и свещени обреди. Аз ли трябва да ви кажа как да живеете живота си. Трябва ли да заключа врати, да затворя кепенци? Трябва ли да ви водя като деца с всичките майчински нужди на майка? на чиято град всички вие ще се храните до сетния си ден. Какви думи желаеш от мен, Емрал Анеар? Списък на всички деяния, които ще спечелят шамара от ръката ми или моето вечно осъждане. Какви престъпления са приемливи в очите на вашата богиня? Чия убийство е оправдано от вярата ви в мен? Чие страдание ще бъде смятано за заслужено по силата на това, че го преценявате за проява на неверие или светотатство? Опиши ми въроотстъпника, неверника, богохулника, защото със сигурност такива обвинения не идват от мен, а от теб, върховна жрице, от теб и от всички, които ще те следват в твоята назначена роля да говориш от Мое име, да решаваш вместо мен, да действаш в Мое име и да оправдаваш всичко, което би направила в служението си на своята богиня. Не търсим ли напътствие от вярата? Отвърна Мрал Ланеар. Напътствие. Или организираното събиране и конкретизиране на всички предразсъдъци, на които държите. Не искаш да ни говориш. Започнала съм да се плаша от думите, от тяхната сила и тяхното безсилие. Колкото и дълбока, или проницателна, колкото и оглушителна да е тяхната истина, те са безпомощни да се защитят. Можеше съм да ви дала списък. Можеше да съм заявила с най-прости думи, че точно така искам да се държите и че това трябва да е естеството на вярата ви, и на служенето ви, и на жертването ви. Но чудя се колко време ще мине преди този списък да бъде изкривен в тълкуването му. Колко време преди отклонението да доведе до осъждане, изтезаване, смърт. Бавно се наведе напред. Колко време преди моите прости правила за благоприличен живот да се превърнат в призив за война за избиване на неверници. Колко време, Емрал Ланеар, преди да започнете да убивате в моето име, тогава какво искаш от нас? Настояла неар, можеше да сте престанали да мислите като деца, на които им е нужно да им се каже какво е правилно и какво е грешно. Адски добре знаете кое е правилно и кое е грешно. Много просто е всъщност. Всичко е до щетата. До нараняването и не просто физическо при това. Искате заявление за вярата ви в мен? Искате да ви предложа думите, които твърдите, че ви трябват, правилата, по които трябва да живеете живота си? Много добре, но трябва да ви предупредя. Всяко божество, достойно за почитание, ще ви предложи същото предписание. Ето го тогава. Не наранявайте други хора. Всъщност, не наранявайте нищо, което е способно да страда. Не наранявайте света, в който живеете. Също така, нито неговите безбройни същества. Ако боговете и богините трябва изобщо да имат някакво предназначение, нека да са тези, пред които трябва да се изправите за престъпленията в живота ви. Нека да сме отговорът за всеки безчувствен, груп, жесток акт, който сте извършили, за всяка омразна дума, която сте изрекли, и за всяка злосна рана, която сте нанесли. Най-после. Извика Емрал Ланеар: Нямахте нужда от мен за това правило. Да, майко, нямахме. Нямаме. Но сега поне разчитаме да ни кажеш, че да постъпваш правилно наистина струва нещо. Безната знае, този смъртен свят рядко възнаграждава такава щедрост на духа. Нима? Е, ако вярваш, че богатството и властта са награди, тогава да, щеше да си права. Уви, не са, но тези, които нямат нито едното, нито другото, ще страдат от онези, които ги имат. Ови, най-богатите между нас са също така най-детински наивните между нас, в своята алчност, в своя егоизъм, в упоритото им отричане на очевидната истина, че е по-добре да споделяш, отколкото да трупаш, защото трупането поражда негодование, а негодованието накрая ще те убие. Лицето на онзи, който седи върху натрупано имане, е лице на дете, и натливо и упорито. Чудно ли е, че такива хора са готови да изкривят и изопачат всяка вяра, която проповядва любов. Любов, майката ма помълча дълго, след което се отпусна назад. Ох, Емрал Ланеар! Дори когато само я показах, когато отказах да я оглася, виж как бързо беше отровена от всички, които я видяха никой от вас не можа да я понесе, нали? Все още не е хрумнало на никого от вас. Мисля, че като нарекох всички ви деца, не бях ласкателна. Тогава те смятам за арогантна. Както желаеш. Както желаеш. Е, майко, това ли е всичко? Нашият свят вече е разделен във вярата си. Можеш да очакваш, че Синтара е отвела своята религия в онова място на предписания и забрани. И че ще направи свой списък свои правила. Баща Светлина ще се окаже нещо повече от титла, отвърна майката ма. Както синтара скоро ще разбере. Познавам Вато Урусандер. Възхищавам му се и го уважавам. Сегашната свобода на синтара няма да продължи. Що мога да дам на Урусандер много малко, поне ще го събудя за новата му власт. Извън това, нека бъде справедливост. Думите й смразиха сърцето на Емрал Ланеар целият в кал и със сирена кръв, капитан Келара се оглеждаше купищата мъртви и издъхващи мъже и жени. Видя къде беше паднал Айвис. Сред кръг от труповете на онези, които се бяха сражавали редом до него и на войниците на легиона, които ги бяха обкръжили. Може би Драконас беше сред тях още един труп, изтиващ в калта, но се съмняваше. Имало беше странни изригвания на непроницаем мрак, петнава въздуха. Имало беше дрезгав вик, изпълнен със скръп и ярост. Заглъхващ все едно извикалият се беше оттеглил, избягал или погълнат някак от самия мрак. Мътният му поглед най-сетне засече сцената, която бе търсил. Лорд Аномандър сам стоеше и гледаше бавно приближаващия се лорд Урусандър с десетина охранители от двете му страни. Знамето беше паднало и нищо не бе останало, освен горчиви формалности. Най-сетне сам. Дори Каладан бруд не е останал. Или вие го отпратихте, милорд? Да, мислят, че сигурно сте го направили. Келарас напъха меча си в ножницата. На острие изтърга, щом го плъзна надолу, гъста сасирена сирена кръв се надигна и се струпа под дръжката. От домашните мечове на Номандър бяха останали едва шепа. От домашните мечове на дома дракони не видя никого. Ах, Айвис, не видях кога си паднал, принуден бях да се обърна в последния момент. Чудото на твоята атака намира слава в своя провал. Можем да не поглеждаме към нищо друго. Когато търсим утешение от този ден Драконас и Айвис бяха повели силите си дълбоко във вражеските редици. Бяха избили два пъти повече противници от другите части и дори безумните атаки на конницата на Уросандър по фланговете не бяха забавили настъплението им. Накрая, уви, се бяха оказали твърде малко, дори след като се съединиха с домашните мечове на Аномандър. Айвис, изостави ли те твоят лорд накрая? Боя се, че да, извърна се. Не държеше да гледа официалната капитулация, не искаше да бъде свидетел на унижението на лорда си. Първият син не заслужава това. Ще се вгледам в очите на знатните и ще изчакам докато потреперят. Но това е нищожно удовлетворение. Сякаш преди цял живот, той и консортът бяха препускали стремглаво по пътя, когато ужасната буря връхлетя над долината Тарнс. При първия тътен на грамотевиците Драконас беше изругал тихо и обесърчено. Нито мълния, нито гръм. Магия. Развихрена Келарас беше очаквал да се натъкне на сцена на чудовищно избиване. Вместо това бе пристигнал в момента на последната отчаяна схватка на двама мъжреци светлина и мрак се бяха сплели като влечуги, впили челюсти едно в друго над коритото на долината. Последният взрив, който ги раздра, бе запокитил и двамата на земята. Но Хумраал бе този, който се съвзе пръв. Келарас не беше съвсем сигурен кой е оцелелият жрец. Беше покрит скал и кръв, дрехите му бяха опърлени и раздрани. Пътеката, която бе направил в пълзенето си по корем към приятеля си, бе оставила Диря като слуз от Охлюв, а другият жрец. Седор Пул. Да, той е. И сега този весел млад мъж е мъртъв. Сигурно е мъртъв. Никой не би могъл да оцеле от такава атака, когато двамата с бяха спрели конете си, лорд Аномандър стоеше обкръжен от адютанти, вестоносци и знаменосци. Но всички се държаха на разстояние, все едно Аномандър стоеше сам на остров. Драконас и Келарас спряха. Земята беше разкалена. Небето все още се гърчеше в каша от мъртвешки бледи облаци, през които пробягваха сенки. Вперил очи в долината долу, а Номандър поклати глава и каза «Трябва да сляза до онзи жрец». «Не дей, приятелю», каза Драконас и слезе от коня си. Щом види, че се приближаваш в обхвата му, Хунрал ще те удари с всичко, което му е останало. В друг ден щях да го смачкам. Но съм отслабнал тук. Не пълен, ако предпочиташ. Аномандър се обърна, изгледа консорта и кривна глава. Не пълен. Все едно. Тук си. Поел си командването. Какво би искал да направя, приятелю? Порицаваш ли ме от нейно име, консорт? Не. Чух, че си нарекал мече си възмездие. Колко сигурен си в своята правота, Аномандър? Мисля, че така назован, мечът ще изисква от теб чистота на целта. Разбира се, добави той и леко свира мене. Ще трябва да потиснеш всичко друго. Нима! Драконас, нашите клетви спечелиха ли правдивост в този нов, чародеен век? Така мисля, да. Възмездие, отрони Аномандър замислено, присвил очи към вражеските сили от среща. Размишлявал съм, продължи Драконас, над идеята за праведен меч. Не както я схваща лорд Хенаралт с неговото желязо хуст. Не бих ценил мнение от своето избрано оръжие, бих искал само определена ефикасност. Справедливостта, ако такова понятие трябва да съществува, трябва да е в ръката на онзи, който държи меча. А как ти би назовал своя нов меч? Попита Аномандър. Има нещо вродено хаотично във всяко оръжие. Разбираш ли това? Ако му липсва морален гръбнак, то да, разбирам го много добре. Келара слушаше тези двама мъже с тяхната безсмислена и наглед неуместна дискусия, толкова в страни от настоящия момент, при нарастващото напрежение на двете армии, които скоро щяха да се сблъскат. Зачуди се, за първи път, дали и двамата не са луди. Тогава, попита Драконас, ще извадиш ли този ден своя меч в негово име? По-важното, можеш ли, говорех за онова, което трябва да се предаде, за да не те провали оръжието ти. Приятелю, каза Аномандър, твоето присъствие носи разкол. Знам, ще загубим благородниците. А след това ще загубим тази битка. Ще ме отпратиш ли при това положение, Аномандър? Решен съм да се бия за теб, Драконас. Да, виждам това, но ако пожелаеш да напуснеш, вземи своите домашни мечове. Как мога? Попита Драконас. И как можеш ти, който си готов да стоиш вместо мен тук, да ме подканеш към такова нещо? Аномандър отвърна. Казвам какво е възможното, без да има вина. Твоят брат, мисля, не те разбира много, отбеляза Драконас. Нито мен, изглежда. Моят брат, все едно. Ние сме тук и никой от двама ни не възнамерява да отстъпи готов си да се биеш в мое име. Аз, следователно, ще се бия в твое. Помълчаха. Най-сетне Драконас каза. Ще отида при Айвис. С Богом, Драконас. Драконас ях на коня си, поколеба се за миг, след което отвърна. И на теб с Богом, Аномандър. И подкара коня към своите домашни мечове. Първият син отново погледна към легиона на Русандър войници се бяха спуснали да помогнат на олюляващия се хун Раал да се изкачи по склона. Келарас. Сепнат. Келарас слезе и отиде при Аномандър. Милорд, какво направи моят брат? Говори с Драконас. И убеди го да избяга. Да избяга, Драконас се съгласи. Разбра необходимостта, Милорд. Но иска да вземе своите домашни мечове в изгнанието със себе си. И откри, че са тръгнали с мен. Да, милорд, значи щеше да избяга. В името на любовта, милорд, да, да го принуди към този избор, Келарас е безсъвестно. Сър, бяхме отчаяни. Аномандър се обърна рязко към него. Бил си съучастник в това. Добавил си своята тежест към настояването на брат ми. Милорд, бях свидетел. Това и нищо повече. Вашият брат не се интересува много от съветите ми. И все пак, а, разбирам, в крайна сметка тък му Силхас ме доведе тук. Отново се обърна към долината. Добре, добре, и нищо повече. Милорд, да се върна ли при лорд Силхас Руин? Какво да му предам? Аномандар вече се беше обърнал към левия фланг и гледаше как Дракона спира до Силхас. Започна спор, но двамата бяха твърде далече, за да се чуе нещо. Въпреки това Келарас успя да види изненадата и стъписването на руин. Миг по-късно братът на Аномандър беше на коня си и яздеше бързо. Не към Аномандър, а възвизат строените редици. Яздеше, осъзна Келарас, към благородниците. Няма да стигне там на време. Те са видели Драконас. Разбрали са какво става. Никакво послание, каза Аномандър. Присъедини се към моите домашни мечове капитане. Ще трябва да действаш на мястото на брат ми. Да, милорд. А, още нещо. Да, милорд. Ти и моите домашни мечове сте под командването на лорд Драконас. Сър, моят приятел е тук в името на любовта, капитане. В отсъствието на каквото и да било друго, не е ли това достойна кауза? Нека вземем неговата страна. Кела разпогледна към далечния десен фланг. Милорд, благородниците няма да бъдат толкова сантиментални. Сантиментален ли съм? Толкова нищожно нещо ли е любовта, та да бъде откъсната и пусната на земята при първия дъх на презрение? Пренебрежението към любовта е престъпление на душата, от което бъдещето ще извърне лицето си. Едва ли ги плаши такава съдба, милорд? Ще се научат, капитане. Заклевам се, усетил ново присъствие – Келарас се извърна и видя на няколко крачки зад тях Каладан Бруд. Огромният Затанай бе неподвижен, изражението му не издаваше нищо. Аномандър проследи погледа му и сумтя и рече: Започнал бях да се чудя къде си, Каладан. А Затанайът понечи да заговори, но после вдигна лицето си към небето и се намръщи. Лорд Аномандър каза, сякаш раздразнени: Няма да има повече магия от врага днес. Нима? Да сляза ли тогава долу при онзи храбър жрец? Пратете войници да го приберат. Техният живот по-малоценен ли е? Не. Но вие ще сте нужен тук, защото битката скоро ще започне. Гарантираш ли за тяхната безопасност? В прибирането на нещастния жрец? Да. В предстоящата битка, уви, такова нещо не е възможно. Да, не е, отвърна Аномандър. Освен ако, разбира се, не решиш да пробудиш онова, което е вътре в теб, както направи в замъка на драконите. Милорд, да избие врага ви, така ли? Можеш ли? Каладан Бруд кимна. И да убиеш хиляди. Би ли понесъл това бреме? Каладан Бруд отвърна озъбено. Няма да е моя, нали? Келъръс ги слушаше вцепенен. На далечния десен фланг, струпаните части на домашни мечове бяха започнали да се разкъсват и сред знатните благородници цареше хаос, в който силхас руинтък му навлизаше. В отговор на въпроса на Кала Аномандар Аномандър каза – прав си, няма да е твое, а затанаят отново погледна към тежките облаци. Но бих те посъветвал да решиш веднага, първи сине. Една единствена дума от мен може да спечели тази битка, а с нея цялата война. Може, отвърна Каладан. Връщане на дракона при неговата любов. Край на навлизането на Лиосан в нашето владение. Дори спасяване на драгоценната собственост на благородниците. Точно така, няколко войници забързаха надолу към двамата жреци, които вече лежаха един до друг, единият мъртъв, другият, може би, на косъм от смърта. Страхливец ли съм, попита Аномандър ако откажа да ти разреша да избиеш враговете ми, ако ти откажа, а затанай, ще загубите тази битка, милорд, и много от вашите тайст Анди ще умрат. На место това, сър, ви предлагам само смъртта на льосаните. Но, както казах, времето е кратко. Изчакате ли твърде дълго, ще имам равностоен противник. Хун Не! Той все още е твърде непохватен с мощта на стихийната светлина. Друг идва. И не е далече. Внезапно настръхнал, Келарас се намеси. Простете, господа. А за за някого от вашите ли говорите? Каладан Бруд въздъхна и кимна. Онази, която сте нарекли Тарис. Загрижена само да поддържа равновесието, боя се. Сантименталност поразила мнозина от расата ми. Но не и теб, каза Номандър. А за Танайът свира е мене. Ти поиска мир, първи сине. Моят отговор на всичко, от което се боя. Моята отговорност пред всичко, което ме застрашава. Каладан Бруд, ти би искал да видиш, че съм станал тиран в името на чистотата, в името на един мир, който се поддържа на всяка цена. Да, милорд, а за Танай трябва да ти откажа. Разбирам. Нима. Наричам това арогантност. Тази война е на тайстите. Не ни оправдавай. И не си ти този, който има право на такова оправдаване. Погледна на мръщено Келарас. Тръгвай, капитане, веднага. Да, милорд. След малко Келарас вече яздаше към левия фланг, а в ума му бушуваше буря. Ти ли порицаваш сантименталността, аномандър? Проклет глупак, как и иначе да се нарече това, че току-що предаде сигурна победа. Видя пред лорд Драконас и Айвис до него. Двамата вече бяха заели позиция пред своите домашни мечове и беше ясно, че те ще поведат атаката. Нито мисъл за страх тук, с тези двама глупаци. Безната да ме вземе. Сантименталност. Ще си я спечелиш отново, така ли, Драконас? С този сумрак и задушаващото му безумие. Боя се, че няма, сър. О, майко, спаси ни! Но ме е страх, че няма, а сега, цяла вечност по-късно, битката беше свършила, а нощта все още се задържаше, затаен дъх в небесната твърд. Келарас стоеше замръзнал насред бойното поле. Тук там се движеха хора, предлагаха помощ, колкото можеха нападналите, които все още бяха живи. Тук, най-сетне, носената униформа беше без значение – след като всеки жален вопъл нямаше цвят и дори кожата, бяла или черна, бе станала еднаква в кълта. Някой се приближи към него отляво и Келарас бавно се обърна. Беше Силхас Руин. Келарас прикри гнева, който изпитваше зад маската си на войник, зад безчувствената външност на оцелелия. Милорд, той сви знамето. Келарас кимна и каза. И сега капитулира официално. Силхас Руин беше ранен Кръвта се беше спекла по рамото му. Благородниците бяха, Келарас. Нашите предатели. Кръвните деца на самата майка ма. Видя ли хуст, капитане? Видя ли как държаха? Нямаше и да помисля, че е възможно. Каторжници. Убийци. Това желязо наистина е магия. Стоеше, вече загледан към брат си в далечината. Въздъхна и повтори. Той сви знамето. Милорд, ранен сте. А, това ли? Инфайен менант. Нападна ме, докато бях ангажиран с двама други. Опита се да ме удари в гръб, но я усетих. Съдбата й, Силхас свира мене. Тя беше менант. Помълча малко, след това попита. Капитане, легионът хуст. Изтеглянето им по заповед на редон ли беше? Не знам, милорд. Знам само, че близо хиляда от тях лежат мъртви, без да са отстъпили нито крачка. Поколеба се за миг, после добави. Ако наистина командир Торас Редон е заповядала отстъплението, постъпила е правилно. Напрегнатото лице на Силхас Руин трепна в студена полуусмивка. Ах, капитане, изказаното ви мнение оталожва мъката на този свят. Едва ли, сър? Всъщност, добави той по-твърдо, в този ден ние нанасяме страдание на този свят. Единственото облегчение от него вече се нарича смърт. И поражение, каза Силхас Руин. Презрението му от преди миг беше изчезнало. Той присви очи към далечната гледка. Ах, сега Хумраал излиза на преден план. Изчерпан, но все пак въпреки разстоянието вижда мръсната му усмивка. Да, отвърна Келарас макар и да не си направи труда да проследи твърдия поглед на Руин. Изглежда, ще има бракосъчетание. Силхас Руин кимна и изплю червено в калта в краката си. Удари камбаните, мъдри граде Карканас. Изкарай своите беженци по улиците. Разви червените превръзки, за да направиш подходящи знаменца и вимпели. Положи на земята оръжията, за да направиш пътеката за нашите крал и кралица нещо нащърбено и зацапано под краката. Не беше ли желязото първата ни слава, капитане? Самото раждане на тайстите, ако трябва да се вярва на легендите. Махна с ръка, повече червена, отколкото бяла. Както подобава за момента. Милорд, видях дракон. В небето. В бурните облаци. Аз не. Келарас се намръщи, но осъзна, че няма какво повече да каже. Капитане, Милорд, моят брат все още стои сам. Не сте ли от неговите домашни мечове? Вземете оцелелите си и отидете при него. А вие, неговият брат. Да, сър. Келара се обърна да повика войниците си. Когато се събраха около него, видя, че Силхас Руин е тръгнал на запад, сякаш се канеше да продължи пешком до Карканас. След това погледна на югоизток и видя последните от легиона Хуст стигнали до билото. Вопълът на желязото им, едва доловим, но ясен, се носеше в ледените сълзи на вятъра. Празък смъкна зацапаните си с кръв ръкавици и ги пусна на земята. Е, изфъфли, понеже устната му беше порязана и вече покрита с черна коричка. Това беше жалък ден. Датенар още си поемаше трудно дъх, понеже го бяха ударили с боздоган. Отговори. Жалък? Тъй ли? Не, приятелю, зарежи жалостта. Разкарай тази жалка компания от съжаление. Не виждам благослов в мизерното им присъствие. Нижат се по пътя като беженци, отвърна празек и се изплю. И ще търсят подслона на рационалното, както подобава за отчаяната им нужда. Но тези покриви са скромни и тълпите се бутат под всеки от тях, като семейство глупаци. Навъдили се извън дома си, твърде много тела и недостатъчно стай ще строим ли пристройки? Да разширим ли този жалък покрив? Ба, я просто да навадим още. И на това ти казваш. Да те нар свираме, не. мене. Ами, казвам, да ти го начукам на чукането. Но ние сме прави, приятелю. Съжаленията въдят съжаления, непрекъснато пъшкащо на стървено котило. Накрая ставаме по-долни от животни. При всичката ни претенция за вродено благоприличие, липсва ни достоинство. Празък премисли за миг думите на приятеля си. После погледна тътръщите се наоколо фигури и промърмори. Виж това течение. И аз съм тук, тегли ме, бута ме и ме ръфа. Седна на студената, мокра земя. Датенар направи същото. Често съм се чудил, разсъди Празък. На ума на някой от нашите хора, у които ловът предизвиква изблик на страст и жар, очите им блясват като на дете. Виждал съм как стрела поразява точно. Някое благородно същество на поляна, вдигнало тревожно глава, за да рухне, пронизано от желязното острие. От твоето признание, приятелю, сега разбирам какво е убито. Достоинството е естественото състояние на зверовете. Тяхната вътрешна същност, на която, може би, ловците в своята морална низост завиждат и за това стават зли. Да убиеш на пук, ах, Датенар, как се разголват годините. Датенар въздъхна. Виж разкрилото се дете, зачервено и доволно, позира до жертвата. Ако воюваме срещу природата, а ми, воюваме срещу самото достоинство. Мизерното ни господство превръща възвисяването в лъжа. Истината е, че ние смъкваме като зла болест. Пощади малко от надеждата ми, моля те. Датенар отпусна ръка на рамото на приятеля си. Е, това е то. Варет крепеше ребъл, колкото можеше, докато се изтътрят нагоре до билото. Щом стигнаха, ребъл се вкопчи в ръката му под лакатя. В името на нашата майка, варет, пусни ме да отдъхна. Варет смъкна приятеля си на земята, колкото можеше по-леко, и седна до него. Ребъл се отпусна на гръб и спълни с болка очи се взря към небето. След малко отрони, правя ги 37. Варед го погледна, видя кръвта, стичаща се от раната от меч в гърдите на Ребъл. Но не кашляше кръв. Това поне му беше милостиво спестено. 37. Ребъл вдигна треперещата си ръка. Едва ли ще успея. Но ще опитам. Говориш без Кажи ми, Варет, вярно ли видях? Торас Редон коленичила до едно тяло. Фарор Хендли падна. Да причини такава скръп, такива ридания и скубане на коси. Не, Ребъл. Галар Барас. А, значи така. Разбирам. Тя извади нож и щеше да си пререже гърлото. Фарор Хентия спря, изви ръката й и изтръгна оръжието. На лицето й се четеше мъст и задоволство, когато я погледна. Ребъл, такива неща ме потрисат. Други от разбития легион се смъкваха на земята около тях. Варед виждаше изпити, разкривени от болка лица. И все пак нещо сякаш липсваше. Изпука и ставите, каза Ребъл. Какво? Една за всеки живот, който отнех, за всяка шибана глупост, която направих. Направих ги четири за днес. Не съм сигурен дали умряха обаче. Мисля, че не са. Надявам се, да не са. Все едно, усмихна се той на тежките облаци. 37. Идиотското бреме на Ребъл. Замълча и извърна леко поглед, за да срещне очите на Варет. Уния е гадателки на кости. Бива си го този дар, дето ни го дадоха. Объркан, Варет отрони. Все още не знам какво беше. Нима, Варет кимна. Ребъл се изсмя, а после изохка. Какъв дар, Ребъл? Какво все пак направи онзи ритуал? Никакви лъжи повече. Само това. Никакво лъжене на друг. Но най-вече, никакво самозалъгване. Намръщен, Варет поклати глава. Никога не съм лъгал себе си. Ребъл го изгледа за миг и рече. Значи не си го и забелязал дори. Явно не съм. Ребъл сплете ръце на корема си и започна да пука с кокълчетата на пръстите си. Трябва да знам, каза Варет. Защо ме защити все пак? Там, в ямата. Защо си направи труда? За кое? Да ми бъдеш приятел? Изпукаха стави. Не знам, отвърна Ребъл и се усмихна. Може би защото имаше честно лице. Варет се огледа. Всички от хуст се събираха мълчаливо на купчини. Никакви лъжи, това ли липсва тук? Тези сурови погледи в далечината. Листар все още беше жив. Но не знаеше за Ранси. Толкова много от другите офицери, издигнати от рядовете на затворниците, бяха мъртви. Бяха дошли на предната линия при отчаяното отстъпление на легиона и задържаха врага, давайки живота си за това. Гърлото на варет все още беше раздрано от неистовите му викове. И все пак, колкото и невероятно да беше, Хуст се бяха отзовали на отчаяните му команди и когато Празек и Датенар обърнаха ротите си и ги поведоха в отстъпление. Бойният ден на Легион Хуст бе приключил. През цялото това време Торас Редон не се виждаше никаква до самия край. Заслуша се в пукането на пръстите на приятеля си, докато звукът не секна. Ребъл така и не стигна до 37. Просто си отиде. Варед вдигна главата му и отпусна в скута си. За че с пръсти брадата му, разплете възлите косми, загледа се в кротко отпуснатото лице. Никога повече нямаше да го види оживено с онази крива усмивка, с лукавия блясък в очите и бушуващия гняв, надвиснал като буреносен облак зад всичко това. Ребъл, приятелю мой. Не беше нищо повече от това, което беше. Аз те ценях. Много те ценях. Някой се приближи. Варед вдигна глава и е видя че е листар. Той си отиде, листар. Само ние двамата, значи, отвърна листар. Двамата, които застанаха между тях и котките. Листар помълча. Страхливецът и мъжът, който искаше да умре. Доблесният. Ами, както казваш, той вече е мъртъв. Варет се замисли над думите и суровия му откровен тон. Никакви лъжи. Не можах да го направя. Варет. Не можах да убия никого. Само отбранявах. Така беше с повечето от нас, Листар. Видях го навсякъде. Точно така осъзнах, че никога няма да спечелим. Нито да отстъпим. Просто стоим и умираме. Осъзнах го, Листар, макар и да не го разбрах. Не и преди Ребъл да го обясни. Ритуалът. Да, дарът ми за всички вас. Ти беше изпратен. Бях изпратен, но за какво помолих? Тях. Някои ме изобщо за това. Казаха, че имаме нужда от нещо, което да ни освободи от вината, да ни пречисти, да отмете проклятието на престъпленията ни. Варед погали изтиващото чело на ребъл. Не помоли ли точно за това, листар? Не. Не съвсем. Тогава? За какво? Поисках ние всички, ние да приемем това което сме. Да се изправим пред своите престъпления, пред жестокото си минало, пред злите си помисли. Ако трябва да чувстваме, въред, така казах на гадателките на Кости. Ако трябва да чувстваме, тогава не ни позволявайте да се крием или да бягаме от тези чувства. Не ни позволявайте да се преструваме. Варед вдигна глава и присви очи към Листар. Все още не схващаш, каза Листар. Ти не си единственият страхливец, Изобщо, този легион хуст, всички тези осъдени. Варет, повечето от тях са страхливци. Онези мъже, срещу които се изправихме в мината, жадните да се доберат до жените. Беше ли просто поход? Не. Изнасилвачите са много неща, но най-вече са страхливци, онази порода, която трябва да се подхранва от жертви. Това е различен вид страхливост от твоята, варет, но все пак е страхливост. Защо те мразеха всички те? Защото ти беше единственият страхливец, който не се криеше. Замълча и извърна очи. Погледни ги, Варет. Благословени от моя дар. Като ги гледам, мисля си, че Ребъл беше щастливецът. След тези думи Листар се обърна и се затътри бавно на някъде. Варет се загледа след него. Никакви лъжи това не те опазва от глупостта. Мамка му, забравих да го попитам за Ранси, жрецо, Ендест Силан вдигна очи. Видя жена с униформата на домашен меч. Не задържа дълго вниманието му, понеже погледът му неизбежно се върна на дланите, отпуснати на коленете му. Можеш ли да вървиш? Попита го жената. Какво искаш? Трябва ни осветено място за погребени. Той помисли да се изсмее на това, след като хвърли поглед към долината долу с стотиците трупове, смъртвите и издъхващи коне. Не там, жрецо. Но не е далече. Вдигаме камен на грамада само за един човек. Ендест вдигна дланите си. Кажи ми, какво виждаш? Със сирена кръв. Нещо друго. Какво още има за виждане? Той кимна. Точно така. Очите и ги няма. Дори белези няма. Напуснала ме е. Изтекоха няколко мига. А, ти си онзи, значи. От пазара. Онзи, който говорил с дракон. По-важното, ти си един от жреците, които се противопоставиха на Хумрао. И защо никой не се грижи за теб? Изпъди ги. Тя се приближи, пъхна ръка под лявата му мишница и го вдигна на крака. Ти се справи адски добре, жрецо. Даде ни шанс. Просто не го използвахме. Той не можеше да разбере много тази жена и какво всъщност иска от него, но се остави да го поведе нагоре по пътеката. Минаха през насядалите, грохнали от умора войници на хуст, но гледката на толкова много прекършени мъже и жени се оказа непосилна за Ендест и той наведе очи, загледа се в снега и покритата скал и камани земя. След като изкачиха късия склон, жената го поведе към грамаден стар мъж, който трупаше усърдно последните камъни на гробна грамада. Дишането му беше някак свирещо и когато погледна през рамо към тях, Ендест видя защо, половината му нос го нямаше. Но това беше стара рана. Мъжът носеше същата униформа като жената. Но около конски копита бяха тъпкали дълбоко в калта, а наблизо чакаха три коня, единият си изящно седло. Отстъпиха значи? попита жената. Не им хареса. Пелк. Никак не им хареса. Но явно не искаха да ме ядосат. Никой не иска да те ядоса. Рансепт. И спря Сендест до грамадата. Тук, вътре. Кой? Лорд Венесторайт. Лордът е мъртъв. Жената погледна приятеля си, а той забърса протеклия си нос и свира мене. Тя се обърна отново към Мендест Силан и каза. Така мисля. Би трябвало вече да е. Фарор Хент намери празек и Датенар седнали на калния път. Все още носеха ризниците си, но шлемовете и металните им ръкавици бяха на земята до тях, а от мечовете в ножниците се чуваше тихо несекващо мърморене. Собственият ти меч бе затихнал. Тя смъкна шлема си, усети блажено студение, вятър на челото си и тихият стон на желязото, който бе изпълвал главата й, изведнъж изчезна. Накарах ги да я отведат, каза им. Под стража. Галар Барас изчупи врата, когато раненият му Конго хвърли. Тя искаше да се бие. Искаше да се хвърли в битката, за да може някой да я убие. Щях да го приема с охота и всъщност щях да тръгна с нея. Но беше твърде пияна, за да стои на краката си. Датенар кимна. Уязвими сме всички до един, фарор хент, на лудостта на желанията си толкова много от копнежа в живота ни се оказва копнеж за смърт. Тези маски са безбройни, но вече не разполагаме с нито една от тях сега, нито за живота, който ни предстои. Няма ли ги сладките и страстни лъжи, бъдещето изглежда безрадостно, добави празек. Твърде нетърпеливо с размахания е пръст е това повторение на стари предупреждения, съживени наново. Всичките ни тайни ни водят към скръп да тенари спъшка и бавно се изправи. Прогизнал съм целият. Погледна на запад. Трябва да се приближават към града вече. На фарор Хент и се искаше да заплаче, но не знаеше за какво. Не липсваха причини. По-скоро бяха цяла зла тълпа, толкова много пред нея, че не можеше да избере между тях. Сгодена. Кагамандра Тюлас чуи изповедта ми. Не мога да обичам герой, не мога да обичам доблестен мъж, не мога да му се отдам както би трябвало. Нямам нищо, с което да ти бъда равностойна, а опитам ли се, ще умра. Може би ще минат векове, докато плата ми навакса, но ще го направи рано или късно. Душата е слаба. Тя може да повехне до леден дъх. Но корубата устоява с малко намеци за празнотата, която крие. Трябва да съберем легиона. Каза Празък и се надигна до Датенар. Полунощ наближава, мисля. Трябва да тръгнем към обоза, към фургоните ни. Празък, каза Датенар и се обърна към приятеля си. Изоставихме моста. Стъпка настрани и се гмурнахме в тъмните води. Казано е, никой не се вдига отново от Дорсанрил. Същото чувствам, приятелю. Фарор Хенд погледна на юг и видя малка група ездачи. Все още бяха далече, но мъжът отпред беше висок, с гривеста сива коса. Разбира се, е, аз ви оставям с това, каза тя на празек и Датенар. Фарор Хент, говорихте за мрачно бъдеще. Отивам да срещна своето. Останал сам, лорд Аномандър, първи син на Тамата, седеше на коня си, вперил поглед към долината. Само кривна за миг глава към Келарас. Когато капитанът се приближи и спря коня си до него. Милорд, вашият брат е тръгнал за Карканас. Пеш, би трябвало да можем да го догоним. Аномандър изглеждаше объркан. Карканас, Милорд, ще има бракосъчетание. Подробностите на мира. Подробностите на мира, повтори Аномандър. Но, Келарас, никакъв мир няма вътре в мен. Келарас не каза нищо. Лордът продължи. Не, остави ги. Ще тръгна за брат си Андарист. Ще въздам мъст. Погледна Келарас в очите. Казва се Пелк, нали? Може би тя също се връща там. Не знам, Милорд. Възможно е. Желаете ли да ви придружа? Аномандър се усмихна. С радост бих приел компанията ти, Келарас. Сега ли, Милорд? Да. Сега. Поеха заедно на север. Вренък не обърна много внимание на двамата ездачи, които слязоха в долината от северо-исток, а продължи да крачи сред труповете на падналите войници. Земята под тях беше все едно сдъвкана. Той използваше копието си като тояга, за да се крепи, докато крачеше между телата и се навеждаше от време на време да огледа безжизнените лица. Болката и смъртта ги правеха неознаваеми, а дори спомените, в които се беше вкопчил, вече бяха размътени в ума му. Беше измръзнал, а вечерта бе странно сива, заклещена сякаш в облак от пепел, който отказваше да се слегне. Умиращите коне най-после бяха затихнали. Врани се спуснаха като опърпани знамена на нощта. Едно истинало лице привлече вниманието му. Това един от тях ли е? Би могло. Виждал съм го. Да, това е един от тях. Някой е стигнал до него пръв но няма значение кой е стигнал тук пръв. Важно е само кой идва последен. Казах, че ще отмъстя за Джиния и ето ме тук. Обърна копието и насочи железния връх надолу, опря го в гърдите на мъртвие. Ще е мушна дълбоко. Само това трябва да направя. Неговият призрак е тук. Близо. Не мога да ги видя повече, но знам, че са тук. Няма къде друга да отидат. Мушкам дълбоко. Натиквам острието, пробивам бронята, вълната, кожата. Това означава отмъщение. Това, което ще направя точно тук, чу някакви звуци и вдигна глава. Две жени яздеха коне, направени от сплетени треви и клонки. Яздеха мълчаливо и го гледаха. Бяха само на десетина крачки. Не ги познаваше. Не съвпадаха с лицата, които търсеше. Вренек отново насочи вниманието си към мъртвия. Натисна копието, но кожената броня отказа да подаде. Трябва забиване, вдигна оръжието и го заби с сила. Все му е едно, каза едната жена. Давай, щом трябва. Но насилието над труп е непристойно. Не мислиш ли? Непристойно. Вренеко гледа мъртъвците наоколо. Поклати глава и мушна отново. Кожената броня беше здрава. След това се наведе, за да види какво е убило мъжа. Видя резка в гърлото на трупа, откъдето беше бликала кръв и се беше изляла на земята. Не изглеждаше кой знае какво, но други рани не се виждаха. Мушна за трети път, силно в гърдите и после отстъпи. Обърна се към двете жени. Всичко е наред вече, каза им. Отмъстих за онова, което и направиха. Сега си отивам у дома. Жената която бе заговорила преди малко, се наведе от седлото си. И аз, сър, съм ваша свидетелка. Тя е отмъстена. Как се казваш? попита Вренек. Трябва да знам, след като си свидетелка и всичко останало. Тредбер, златокосата жена до Тредбер каза. А аз съм Тарис. Усмихна се. Твоя свидетелка. Доволен, Вренек кимна. До дома беше дълъг път и го чакаше много вървене. Щеше да вземе на метало от някое от тези тела и може би второ за постелка. Джиния, свърши се. Чувствам се по-добре. Надявам се, че и ти ще си. Понякога трябва да си дете, за да направиш каквото е редно. За какво беше всичко това? Попита Тарис. И деца ли пращате вече на война? Тайст. Оръжието му беше чисто, отвърна Тредбер вдигна очи към небето. Отишли са си, нали? Не кръжат все още там горе, в сумрака на облаците. Отидоха си за сега. Тредбер въздъхна. Мислят, че предпочитам да е така. Предпочиташ какво? Закъсняването за битката. Пропускането на цялата шиба на бъркотия. Видяла съм достатъчно битки, Тарис. Огледай се. Всички тези тъжни трупове. Глупав спор, който свършва с някой мъртъв, а другите изглеждат виновни въпреки цялото си удовлетворение. Погледна Тарис. Аз тръгвам за Карканас да намеря хората си. А ти? Има една гора, отвърна Тарис, където чака друга за Танай. Мисля, че трябва да го видя. Защо? Той ще ме познае. Онази, която бях някога. Има ли значение? Какво искаш да кажеш? Тредбеар свира мене. Онова, което си била някога, не е това, което си сега. Имам чувството, че тръгваш, за да намериш объркване и може би мъка. Може би някои тайни трябва да си останат тайни. Изобщо ли не ти е хрумвало това? Тарис се усмихна. Непрекъснато. Работата е, че едва не се сблъскахме. Тук, в долината Тарнс. Ако бях дошла на време ако той беше пробудил силата си. Драконите щяха да. Се радват на това. Замълча, после свира мене. Но нещо се случи. Някой, мисля, го задържа. Някой до голяма степен спаси света. Любопитна съм, а ти? За този тайст, който отказа на моя брата за Танай. Тредбер изгледа рис продължително, след което въздъхна. Е, и къде е тази гора? точно извън града. Значи, изглежда, ще яздим заедно още малко. Да, не е ли прекрасно това? Тредбер видя момчето, вече се изкачваше по северния склон на долината. Това негово отмъщение, каза тя. Той постъпи правилно, мисля. Мъртвите плачат за него. Нима, от жал, не, отвърната врис. От завист. Тредбер смуши коня си и промърмори. Шибани призраци. Мисля да се събера с тях. Ренар последва лорд Вател Русандер в старата тронна зала. В просторното помещение светлина и тъмнина водеха яростен спор, твърде сериозен, за да е битка, твърде безцелен, за да е война. Беше сърдито приемане, като на две сили, съзнаващи взаимната необходимост. Определение, би казал Русандер, чрез противопоставяне. Свещи и мангал огряваха единия от двата трона, поставени един до друг на подиума. Дървото му беше бяло, лъскаво като седев, а над облегалките бяха провесени коприни с златни нишки. Другият трон сякаш излъчваше отрицание, което го правеше трудно откроим. Все едно някоя безжизнена прашинка зацапваше окото. Майката ма седеше на онзи трон, макар че при влизането на Уросандър в залата бе станала. В подножието на подиума и от двете страни на пътеката чакаха двете върховни жрици и двете извърнати с лице към баща Светлина. Синтара беше пишна в одеждите си с цвета на слънчев изгрев, брокатът по нея изкреше и сплетената й коса приличаше на въжета от златни жички. Бял грим скриваше пресните рани на лицето й. Върховна жрица Емрал Ланяр, която Ранар никога не беше виждала бе облечена в черен халат без никаква украса. Лъскавото и черно, като оник с лице, изглеждаше смутено, дълбоки бръчки бяха стегнали устата й. Беше по-стара от синтара, чертите й твърде невзрачни при липсата на багра и цвят. Жена с вътрешна усмивка, привличаща мрак, заключи Ренар. Този момент принадлежеше на повърхността, разбра тя. Нищо тук не говореше за дълбочина или стабилност. Церемонията щеше да е като всички церемонии, нещо преходно и ефимерно. Внезапно съсредоточаване, изпълнено с преднамереност, което щеше да кънти Кухо завинаги, реши, че е напълно уместно. Щом Моросандер спря на няколко крачки пред нея, Ренар се отдръпна надясно към редицата мангали, увиснали от железни триножници. Топлината бе добре дошла, но скоро щеше да стане потискаща. Тя неволно се приближи до застаналия там Хумраал. Смътната му усмивка бе също толкова добре дошла като топлината от горящите въглени. Нещо фамилиарно, лукаво напомнене за фалшивостта на събитието. Насмешка съпътстваше събитието и в това отношение Хумраал беше съвсем на място в тази сцена. Беше се съвзел от магическата битка, стига човек да решеше да не обръща внимание на раздраните му длани и зейналите дълбоки бръзди по пръстите му. Това, както и непрестанното треперене, което дестраянтът се мъчеше да надвие с глътки от шишенцето си. При все това стоеше като напълно удовлетворен човек. Ренар се замисли над сцената, уловена в самия преход към утрото, когато нощ и ден навлизаха в своята вечна изтощена битка на фона на кървящо небе и се зачуди, как ли ще бъде видяна в бъдещето. Оголените зъби на необходимостта, преобразени в усмивки на радост в идещите векове онова огромно пространство от преднамерена небрежност, което наричаме история, огледа залата и видя само още един свидетел, който навярно си задаваше същите въпроси. Райс Херат. Историкът. Някога посещавах лекциите му. Нощ на самоомраза, спомням си, изричена с безжизнения тон на анатом, преподаващ на хирурзи. Само, че тялото на дисекционната маса бе неговото собствено не можеше дори да се наслади на болката, която сам си нанасяше, когато любовта на историка към историята умре. Уви, няма къде да се отиде, никакво място, където да можеш да избягаш и да се скриеш. Освен ако човек не избере безчувствен живот. Погледна Хун и видя, че той и историкът стоят общо взето лице в лице, а щом забеляза това, Ватал Русандър пристъпи напред мина между двамата мъже и се приближи към подиума и жената, която щеше да стане негова съпруга. Спря, когато майката ма внезапно проговори. Един момент, ако благоволите, лорд Урусандер, той кривна глава и свира мене. Толкова време, колкото ви е нужно, отвърна. Тя сякаш обмисли думите му за миг два, преди да продължи. Това ще бъде подходящо записано, както подобава за такова събитие. Две ранени половини. Съединени. Върховните жрици ще говорят, всяка от името на своя. Аспект. А каквото е съединено, ще бъде, очаква се, изцерено. Замълча, огледа всички и продължи като ли с нетърпение. Подробностите могат да изчакат описанието. Това, на което сме свидетели тук, е сделка, подпечатана с кръв. Мнозина загинаха, за да видят ръцете ни избрани. Вато Уросандър и не съм в настроение да празнувам. Ренар видя мигновения гняв, пробягал по лицето на Синтара. А после Уросандър заговори. Майкотама, заради моите войници, веднъж отправих молба към знатните и към вас в името на справедливостта. Махна пренебражително с ръка. Това не беше предизвикателство към вярата ми във вас. Да, каза тя, онова предизвикателство дойде от другаде. Кажете ми, прочее, ще откажете ли сега титлата баща светлина? Изглежда, че не мога. Да, съгласи се тя. Изглежда, че не можете. Но не за това помолих. Нито това е моят отговор на молбата ви за справедливост. Значи се разбрахме, майко Тама. Да, вата, по най-добрия възможен начин. Тогава той кимна и Ренар видя как напрежението напусна тялото му. Райс Херат, каза майката ма. Историкът пристъпи напред. Майко ма, нашите жрици тук ще се съберат с вас. Заемете съседно помещение. Заедно, тримата би трябвало да можете да съчините подходящ преразказ за това предопределено и съдбовно бракосъчетание. Съчинете някакво брачно празненство, ако трябва. Значи, майко, няма да има никаква церемония тук. Майката ма пренебрегна въпроса, погледа ти се измести и се впи в Ренар. Не ви познавам, каза й. Видях само, че се появихте на стъпка за двато Русандер. Но дори само тази подробност е достатъчна. Ще се закълнете ли, че никога няма да говорите за това, което се случи тук? С нетърпение очаквам официалната версия, майкота ма, отвърна Ренар. И нищо друго няма да говоря. Ами, вече виждам ярката по злата на спомените ми за тази великолепна церемония. Устните на майката ма леко се извиха в нещо, което можеше да е потисната усмивка. Така ли се заклевате? Да, отвърна Ренар и кимна. Вато Русандер каза. Майкота ма, Ренар е моя осиновена дъщеря. По титла, а вашият син. Моят син ще наследи толкова от онова, което притежавам, колкото би пожелал. Ренар е отказала всякакви символи на признаване, освен безвредната ми старческа склонност да я назова своя дъщеря. «Угажда ви? Точно така!» – отвърнал Русандер. Погледът на майката ма се измести към Хум Рао. «Вие се назовавате Смъртен Меч на Светлината и виждам затъкнат в колана ви скиптър, сътворен от първичната светлина. Кога възнамерявате да поставите този скиптър в ръцете на законния му притежател?» Усмивката на Хумрао леко се напрегна. А след това, с небрежно свиване на рамене, той издърпа скиптера от колана си и се приближи към Уросандър. Милорд, баща светлина. Този скиптър бе изкован във ваше име за този ден и за всички бъдещи дни на вашето управление. Вато Уросандър взе скиптера и погледът му мигновено се върна на майката му. Ма. Леката усмивка се върна на устните на Хумрао. Той се поклони и се отдръпна. Съпруже, каза майката ма, ще дойдете ли сега при мен, за да заемете своя трон? Уросандър се поколеба, после каза. Съпруго, не съм привикнал с порядките на управлението, още по-малко на вярата. Управлението е само аромат, мирис във въздуха. Уросандър, не по-различно от навиците ви на командир във вашия легион. Открила съм, че най-добре се поддържа с избирателно мълчание. Аз също съм го открил, отвърнал Русандер. Въпреки, че понякога подчинените ми започват да си въобразяват твърде много, до този момент съм проявявал неохота в налагането на дисциплина. Такива актове трябва да бъдат недвусмислени и съвършено навремени. Значи разбирате естеството на управлението не е по-зле от мен. Срамно е, както казвате, когато управляваните губят от поглед примера, който искаме да наложим. Колкото до вярата е, не търсете напътствия от мен, Урусандър, защото определено съм се провалила в това изпитание. Очаквам обаче, че дните и нощите за ще се окажат доста натоварени за нашите жрици, докато направят с ревностно усърдие най-пълното описание на техните отговорности и на всички съблюдавани обреди, които сметнат за свещени в наше име. Споделям вашата увереност, отвърнал Русандер. И в крайна сметка съм убеден, че ще ни се каже за почитанието, което се очаква и, предполага се, се изисква от нашите вярващи. Вероятно, съгласи се майката ма. Можем само с нетърпение да очакваме такива начертания и времето, когато няма да ни се налага да се притесняваме от грешни стъпки, причинени от невежеството ни. Уросандър отново тръгна към подиума. Качи се на него, спря пред трона си и щом видя жлеба за скиптера, го постави на мястото му. После се обърна към майката ма. Когато тя протегна дясната си ръка, той вдигна своята и я постави под нейната. Ръцете им се стиснаха за миг, преди отново да се разделят. С лица към залата, майката ма и баща Светлина постояха за миг, като в поза за бъдещето, преди и двамата да седнат на троновете си. Това е, промърмори Хумрао ренар Свърши се. Тя се обърна към него. Спомнете си неговото заявление. Неговото какво? Той обявява Осерк за свой наследник, Хумрао. Бяхме свидетели, и така е, както казвате, свърши се. Нещо тъмно пробяга по лицето му и изчезна, усмивката му се върна. А, момчето. Да, наистина. Той беше котрето в сянката ми, ако изобщо се върне. Хун Раал свира мене. Двете върховни жрици говореха с божествата си, тихо, поне за сега. Ренар се обърна да последва Хумрал, но се озова лице в лице с историка. Бих искал да знам повече за вас, каза и той. За официалната версия. Измислете каквото ви трябва, отвърна Ренар. Бих предпочел да не ви представя неправилно бихте предпочели да съм спасителният пояс, в който да се вкопчите в прииждащия порой от лъжи? Нещо такова. Може би по-късно, историко, каза тя и тръгна към вратата. Ще ви дам всичко, което ви трябва и повече. На Уросандер му дадоха множество разкошно обзаведени стаи, може би с очакването за забавяне на консумирането на брака му с майка тама, и точно в тези стаи Ренар намери временно убежище, за да се отдалечи от всичко това. Гледането на битката беше изцедило силите й. Магията беше стъписваща, ужасяваща. За жалост Хун Раал не само бе единственият оцелял, но и бе надделял, доколкото бе останал последният прав. В компанията на мъжете и жените, които продаваха телата си и почти подивялата глутница деца, струпани на склона, Ренар беше видяла мръсните последствия от провалената магия щом войниците се сблъскаха в долината под тях. Беше се опитала да си представи майка си там, в гъмжилото, начало на отряда и, как избива са народници тайст. Но това се оказа трудно. Нещо в това не се връзваше, не можеше да се върже и едва по-късно тя осъзна, че майка изобщо не би могла да участва в такова извращение. Воинската чест е обвързана със служенето. Стойността на честа не може да е сама, не може да е ценна сама по себе си. Служенето поддържа честа, когато нищо друго не може. Откъсването й от всичко, което й дава смисъл, свежда войника до убиец до главорез. С това осъзнаване Ренар се беше отдръпнала и вниманието й се бе изместило към децата, събрани на склона да гледат избиването долу. Бяха една изоставена, противна сган. Слаби и жестоки, малки, но корави, прекършени но настръхнали. И като всяко прекършено нещо, съществуваха в света на захвърленото. Когато вдигнаха очи, виждаха жени, готови да вдигнат полите си, и мъже, изложили на показ ярко боядисаните кесиики на скротумите си. Виждаха други мъже и жени, обикалящи из лагерите, с мечове на кръста, с грубоват хумор и хладно практични в нуждите си. Уроци по практичен живот каквото и да правим като възрастни, правим в децата си още от онова, което сме. Няма ли край на това? Учените говорят за прогрес, но вече се боя, че грешат. Това, което виждаме, не е прогрес. Това е оточняване. Нищо от старите порядки изобщо не си отива, просто се крие под объркването на модерността. Не, майка и щеше да е отказала тази пародия. Щеше всъщност да е принудила Урусандер да действа. В името на честа, в името на войника. Ренар се оказа единствената обитателка на покоите, предназначени за Уросандер, без нито един слуга вътре. Тръгна и стайте, като разбъркваше пепелта на съжалението си. Един единствен въглен остава и със сигурност ще ме изгори и името ми завинаги. Но някои неща не избираме. Някои неща са избрани за нас, чу как външната врата се отвори и затвори върна се в главната стая и видя Вата Орусандър. Той като че ли се стъписа, що ме видя, но само за миг, след това се усмихна. Радвам се да те заваря тук, Ренар. Тя приключи ли вече с компанията ти? Отдавна никой от нас не е спал. Бури има в главите ни и бури между нас. За второто виждам спокойствие напред. За първото свира мене и тръгна към прозореца с изглед към широката мурава зад цитаделата. Ще се справиш ли с Хунраал? Попита тя и се приближи до него. Гърбът му беше широк, но вече като на състарен мъж. Някаква тъга имаше в тази подробност. Да се справя с него. Имах амбиции, нали? Той се обявява за мой смъртен меч. Това би трябвало ясно да показва кой кому служи. А дали, Поколеба се на няколко стъпки зад него, щом той се наведе към стъклото и погледна надолу. Смета на една цитадела, промърмори той. Как се трупа зад стената, потулейте. Чудя се дали строим къщи просто за да държим боклука навън. Би трябвало да се изгори. Сам изгаря, отвърна Ренар. Рано или късно. Хун Раал се смята за неуязвим. Може би е прав. Остави го на синтара. Той е не им проблем, не мой. Майката Ма е права за това. Отдръпваме се, не говорим много. Поданиците ни сами да решат състоянието си. Мислех да наложа Свои закони, Свои основи, на които би могло да се изгради справедливо общество. Но колко време ще мине преди думите ми да бъдат изкривени, предпоставките ми да бъдат изкривени и опоручени? Колко преди в смъртната си природа да покварим тези закони? всеки път в отговор на една изцяло самообслужваща се нужда. Последните ли доблестни мъже и жени видяхме Вато Росандър. Той се изправи отново, но не се обърна към нея. Жестоките са във възход, Ренар. Срещу това разумът няма никакъв шанс. Мислиш, че кръвта е свършила. Боя се, че това само започва. Тогава, сър, нищо не е разрешено. Не съм човекът, който да разреши това каза Росандър. Но ти го знаеше, нали? Да, а моят син. Преценката му беше неправилна. Неправилна. Един млад мъж, лишен от отговорност, ще копнее за това, отвърна тя. Един млад мъж ще вижда добродетелите на дълги чест като блестящи неща, сурови и предмет на компромис. От такава позиция може да прави грешки, но те остават добронамерени той все още не я поглеждаше. Нещо в теб е прекършено. Нещо в мен е прекършено. Моят син уби мъжа, когато ти обичаше. Той не разбра ситуацията. Да, въпреки това, изглежда, си му простила. Ще ми се, каза тя, да беше убил Хумрао. Теп имам предвид. Ще ми се да беше застанал зад своето чувство за справедливост. Той изсумтя. Никакви изключения, Никакви компромиси. Да бях правил онова, което е правилно. Всеки път. Но не направи нищо и сега стоиш тук, Вато Русандър. Баща Светлина. Да, моят заслепяващ дар. Помълча малко. Видя ли го вече? Кое? Моят портрет. В коридора към тези покой. Када спала се е справил добре, мисля. Боя се, че не го забелязах, каза Ренар, не обръща много внимание на изкуството. Особено компромисното. А, значи всички портрети са компромис. В горчивите си мигове, мисля, че када спала би се съгласил с теб. Подпря се с две ръце на първаза. Е, изглежда, няма да бъда опростен. Само синът ти. Той кимна, после въздъхна и рече. Кажи им, моля те, за приликата. Толкова умело, толкова искрено уловена от ръката на онзи слепец. Не беше сляп, когато те нарисува, мисля. Не беше ли? Да, външно не всъщност. Вато Росандер, каза Ренар, ще има справедливост. Видя как той кимна отново в мига преди ножът и да се забие дълбоко под лявата му плешка, за да смири ударите на сърцето му. Без да мигне, той отстъпи назад и камата остана в гърба му. Наклони се напред, челото му удари оловното стъкло, преди коленете му да поддадат и се свлече на пода в краката й. Тя погледна надолу. Видя усмивката на лицето му. Мирна, доволна, безжизнена. Нищо не свършва. Има материя и има енергия, и някои вярват, че това са единствените съществуващи неща. Но съществува трето. Той изпълва и материя, и енергия, и все пак също така стои само. Нека да го наречем възможност. Само в света на възможността можем да действаме, да налагаме промени над цялото съществуване. Всъщност това е светът, в който живеем, ние, живите неща, в нашата упорита битка с успеха и провала. Все пак истината остава. От двете, успеха и провала, само едно свършва играта. Сега, поете, виждам стъписването, изписано дълбоко върху набръчканото ти лице. И все пак трябва да ти е ясно, дори в този миг на отчаяние, че любовта бе в сърцевината на това сказание. А сега трябва още веднъж да се отпуснем и да поемем дъх, да се укрепим за онова, което все още предстои. Войните затъват в онова, което искат, във всичко, което правят от света, което не е нищо повече от унищожение и страдание. Помниш ли детето с камъка, на колене в тревата и размазаното от камъка лице? Такъв е триумфът на воинствения. Пирувай в него, ако ти харесва. Това, което предстои, приятелю, е съвсем друг вид триумф. Каква е тайната на чародейството? Тя е възможност. Тъйче, в зората на разцъфваща магия, нека видим какво правят от нея. Край.